Алберто Анджела. Империум. Пътешествието на една монета из Римската империя. Превод. Юдит Филипова. Читанка. Инфо. Алберто Анджела, 1962, е италиански палеонтолог, журналист, документалист и блестящ популяризатор. От дете обикаля света с баща си, известният телевизионен журналист Пиеро Анджела, научава няколко европейски езика и придобива огромна космополитна култура. Автор е, съвместно с баща си и самостоятелно, на десетина научно-популярни труда, сътрудничи на вестниците Ла Стампа, Айроне, Епока, води предаването Одисей по италианската телевизия Раи. След един ден в Древен Рим и Како 2010 където разказва за живота на столицата на Римската империя по времето на Траян, Анджела ни предлага книга за самата огромна империя от същия период, II век. Сел Хере, проследявайки пътешествието на една сестерция, която минава от ръка на ръка, авторът ни отвежда в Лондон и Париж, в Испания и Египет, в Индия и Месопотамия и, разбира се, в Рим, откъдето тръгва и където се завръща. Научаваме как са се секли монети, как се е добивало злато, как са се правили хирургически операции, какви вицове са си разправили римляните, как са се забавлявали? Добиваме панорамен поглед върху необозримата територия, на която е протекла първата глобализация в историята на човечеството с единна валута, единен първи език латински, но и запазени местни езици, с единни закони, но и запазени местни традиции. Запознаваме се с един свят по-жесток, но и в някои отношения по-справедлив от нашия. Ето как ни въвежда в него Анджела. Погледнете някоя карта на Римската империя от времето на нейната най-голяма експанзия. Това, което поразява най-много, е обширността й. Простира се от Шотландия до Ковейт, от Португалия до Армения. Какъв е бил животът тогава? Какви хора са обитавали градовете й? Как са успели римляните да създадат такава огромна държава, обединявайки толкова различни народи и страни? Целта ми е именно тази, да ви поведа на голямо пътешествие и с Римската империя, и да се постарая да отговоря на всичките ви въпроси: на Моника, Алесандро и Рикардо. Защото най-хубавото пътешествие го правя всеки ден във вашите очи. Въведение! Погледнете карта на Римската империя от времето на нейната най-голяма експанзия. Това, което поразява най-много, е обширността й. Простира се от Шотландия до Ковейт, от Португалия до Армения. Какъв е бил животът тогава? Какви хора са обитавали градовете й? Как са успели римляните да създадат такава огромна държава, обединявайки толкова различни народи и страни? Целта ми е именно тази, да ви поведа на голямо пътешествие и с Римската империя и да се постарая да отговоря на всичките ви въпроси. Книгата, която държите в ръце, е нещо като продължение на предишната «Един ден в Древен Рим», в която се изследваше всекидневието на Вечния град. Час по час, в един типичен ден – Бях предложил той да е вторник по времето на император Траян. Сега в тази нова книга си представете, че ставате на следващата сутрин, сряда, и заминавате на пътешествие, прекосявате цялата Римска империя и усещате атмосферата на местата, през които минавате. Долавяте миризмите в тесните улички на Александрия, парфюмите на знатните госпожи, излезли на разходка в Милано, чувате чукането в каменоделските работилници в Атина наблюдавате оцветените щитове на легионерите, тръгнали на поход в Германия, рисунките по телата на варварите от най-северните предели на Шотландия. Какъв разказвателен механизъм би могъл да се приложи, за да се предприеме такова пътешествие? Помислих си за една монета. Една сестерция по-точно. Ако човек проследи пътя й, докато преминава от ръка в ръка, на теория е възможно за няколко години, дори само за три, да достигне навсякъде в империята. И нещо още по-важно, ако последваме хората, които един след друг стават притежатели на монетата, можем да открием техните лица, техните усещания, техния свят, домовете им, начина им на живот, навиците им и правилата им на поведение. Така ще преминем от ръцете на легионер в тези на земевладелец, от тези на роб в тези на хирург, който се опитва да спаси дете. При много деликатна операция от ръцете на богат търговец на Гарум, едно, прочутия СОС, толкова обичан от римляните. В тези на проститутка, от тези на певица, която рискува да умре при корабокрушение в Средиземно море, в тези на моряк, в тези на императора и в много други. Очевидно пътешествието е хипотетично, но напълно възможно. Хората, които ще срещнете, с малки изключения, действително са съществували в този период. И почти винаги по тези места. Имената им са истински и те реално са изпълнявали посочените професии и занаяти. Това, което знаем за тях, е плод на дългогодишна изследователска работа върху надгробни паметници, надписи и древни текстове. На много от тях познаваме дори и лицата благодарение на художествените произведения, които са ги увековечили, като невероятната колекция на така наречените портрети от Ваюм 2. Намерени от археолозите в една област на Египет и произхождащи от първите векове след Христа. Точно през периода на нашето пътешествие, те изглеждат като фотографии, направени от някои Оливиеро Тоскани, три на античността. Били на обикновени хора, окачвали се в домовете и се поставили след смъртта върху мумиите им. Точно от тях са вдъхновени много от персонажите в тази книга. И точно техните лица, древни и същевременно близки, ще срещнем като чрез магия по улиците на един град, в сукаците на някое пристанище или на корабния мостик. Искрата, която ще доловим в погледите им, ще ни разкрие малък отрязък от културата и ежедневието на епохата. По същия начин всички реплики, които ще чуете да произнасят някои римляни, са в повечето случаи оригинални, произлизат от произведения на прочути латински автори, като Марциал, Ювенал, Овидии. Моето намерение бе да дам колкото се може по-вярна представа за епохата, за хората и за местата. Ако, например, Флептис, Магна в Северна Африка по времето на Траян, не са съществували още големите терми, построени само няколко години след това от Адриан, няма да ги видите при обиколката, която ще направите в града, следвайки сестерцията. Понякога стилът е твърде описателен, но всяко място, всеки климат, всеки паметник, всеки пейзаж, който ще откривате с четенето е внимателно проучен в древните извори и археологическата документация, за да бъде представен в книгата така, както са го виждали и възприемали римляните. Ако има грешки, се извинявам на читателите. Целта на тези страници всъщност е и да помогне на читателя да потъне в реалността на тогавашното всекидневие. Както и да запознае пристрастение към историята и археологията с онези детайли и с онази атмосфера които книгите обикновено не описват, като миризмата на тълпата, отправяща се да гледа надбягванията бягванията на квадригите в циркус Максимус или арабеските от светлина, проектирани от рогоските поставени на прозорците. Имайки предвид, че не можем да знаем точно всичко онова, което се е случвало през малкото години на нашето пътешествие, което завършва в 117 г. Сел Хере, се наложиха в някои редки случаи известни натъкмявания. Понякога един епизод се е случил в малко по-различен период от този, в който го поставям аз, обаче е напълно вероятно да се е случил и тогава. Изворите, които съм използвал, са от различно естество. Преди всичко това са античните автори. После археолозите, които често лично са ми разказвали за откритията си след това учените, които са своите трудове и изследвания са дали изключително богати описания и тълкования на тогавашния живот. Невъзможно е да бъдат изброени всички, но ще цитирам поне един от тях, професор Лайанал Кесън, 4, голям изследовател на пътуванията. Какво ще откриете с тази книга? Всичко онова, което се намира зад колисите на Римската империя. Ще видите колко много светът на римляните прилича на нашия. Римляните успели да осъществят първата голяма глобализация в историята. В цялата империя се плащало с една и съща монета, имало един официален език, добавен към гръцкия в изтока. Почти всички знаели да четат, да пишат и да смятат. Съществувал един единствен набор от закони и имало свободно движение на стоките. Може ли сте да седнете в Кръчма в Александрия, в Лондон или в Рим и да си поръчате вино? Произведено в Галия или да си подправите обяда с солио, дошло от Испания. В съседния магазин сте можели да си купите туника от Лен, отгледан в Египет и изтъкан в Рим, както се случва с тениските днес и така нататък. По пътищата бихте попаднали на мотели и автогрилове, както при нас, и бихте могли да наемете кола, за да се придвижите от един град в друг. Общо взето, пътувайки из Римската империя, Бихте имали усещането за нещо близко и познато. Тогава имало проблеми много подобни на нашите увеличаване на разводите и голям спад на ръждаемостта, задръстване на съдебната система, заради прекаления брой дела, скандали, причинени от хора, които крадели обществени пари, отчитайки големи, но незавършени проекти, изсичането на огромни площи гори, заради нуждата от дървен материал или циментирането на части от крайбрежието с построяването на вили като за фараони. Освен това, и тогава имало войни в Ирак. Нахлуването на Траян в Месопотамия, т.е. в същите географски области, където се намесиха 2000 години по-късно, силите на коалицията ни разкрива военни и геополитически проблеми, понякога очудващо сходни с съвременните. Ако анализираме всички векове на отминалата история, това, което поразява най-много, всъщност е невероятната модерност на античното общество. Каква е тайната му? Както ще видим, то успява да завладее тогавашния свят не само с оръжията, но и с инженерните си постижения – акведукти, терми, пътища, градове, снабдени с всякакви удобства. Поразява и неговата историческа уникалност, никоя друга култура или цивилизация до модерната епоха не е могла да направи същото. Редно е да се запитаме дали онова общество е изпреварило времето си или ние сме закъснели за нашето. Пътешествието, което предстои, отразява един магически момент от историята. За пръв и последен път среди земноморският свят и Европа са били обединени. И това съвпада с първите четири века от християнската ера. Можело е да се пътува без граници и без пирати или неприятели от единия до другия край на империята. Веднага след това тази невероятна епоха завършва, за да не се повтори повече. Най-накрая в тази книга има едно действащо лице, без което нашето пътешествие щеше да бъде различно Траян. Историческите книги се спират малко на този император. Днес никой в Италия не дава име Траян на сина си, нещо, което се случва с много велики личности от миналото, като Цезар, Август, Константин, Александър, дори Адриан, неговия приемник а той е императорът от времето на най-голямото териториално разширение на Римската империя, времето на нейното процъфтяване, богатство, благополучие, време на благодат, непознати до тогава в римската история. Картите от годините на най-голямото и могъщество, които виждате в книгите, са именно от периода на Траян. Целта на настоящата книга е отново да хвърли светлина върху този персонаж – Оптимус Принцепс. 5. Както бил наричан – и преди всичко върху невероятната епоха, в която е живял и управлявал. Приятно пътешествие! Бъдете здрави! Алберто Анджела Рим, 9 ноември 2010 година Едно – популярна подправка, представляваща сос от осолена риба. Бележка на преводача Стрелка нагоре. 2. град и област в Среден Египет на 130 км западно от Кайро. Бележка на преводача Стрелка нагоре. 3. Известен италиански фотограф, прочул се с рекламите на Бенетон. Бележка на преводача стрелка нагоре. 4. Лайон Кесън, 1914-2009. Американски учен, класик, почетен професор в университета в Нью Йорк, специалист по морска история. Автор на 23 книги, посветени на историята на мореплаването и класическата литература. Бележка на преводача стрелка нагоре. 5 най-добрият принцепс, лад. Бележка на преводача, стрелка нагоре. Рим, където започва всичко. Изметът на римското общество. Тя върви бързо и сокаците, промушвайки се между хората. Забулила е лицето си, за да не бъде разпозната. Елегантна и изискана жена с благородни обноски. Пръстите на ръцете й са дълги и тънки, с добре поддържани ногти. Ръце, които никога не са работили. Не е на мястото си тук, в Субура, народния квартал на Рим, където няма нито коприни, нито мрамори, а само глад и бедност. С гъвкавостта на котка избягва контакта с хората, но не и е лесно. Разминава се с беззъби месари, нарамили на раменете си говежди бутове, с дребни жени, дебели и нервни, които говорят високо, с обръснати роби, с съсухрени мъже с онази типична смратна занемарената лична хигиена, с деца, които тичат трябва и да внимава къде стъпва. Пълни с нечистоти и вади замърсяват уличката и от локвите пият вода рояци, мухи, които босите крака на миновачите се мъчат на празно да прогонят. Някакъв женски глас, писклив и възбуден, стига до нея от Отвъд тази порта явно има кавга. Няма време да надникне, защото пърхането на кокошка е кара да погледне на противоположната страна където вижда Дюкиан с купчина дървени клетки, пълни с птици, от които се носи невъзможната да се обърка с друго миризма на курник. Жената върви бързо, сякаш иска да бъде колкото се може по-кратко време на тази улица и минава пред седнал старец. Той вдига глава, когато усеща не толкова милувката на туниката и върху коляното си, колкото уханието на свежия парфюм, носещ се от нея. Напразно очите на мъжа, едното от които е побеляло, се опитват да видят тази фея. Здравото забелязва само ръба на Вуал да плува във въздуха и да се скрива зад завоя. Стигнахме. Точно това е мястото. След като завиеш за тъгъла, продължи по улицата надолу. Но преди да отидеш до края ще видиш параклисче, мъничко храмче, закачено на стената. Отсреща ще забележиш вход с стълбички, които слизат надолу. Там ще я намериш, и беше казала нейната стара кошерка. Младата жена се колебае. Входът наистина е малък и тъмен. Стълбичките свършват в мрак. Оглежда се наоколо, вижда само стените на много високи сгради в пълна разруха, строени за обикновените хора от народа. Стените са олющени, с петна от влага и мръсотия, прозорците са с чупени панти, балконите изглеждат застрашени от срутване, виждат се висящи въжета. Но как живеят хората така? пита се тя. И после, какво правя аз тук? Отговорът е пред нея, в онзи тъмен вход. Среща погледа на стара жена с мачка на туника и майчинска усмивка, която се показва от един прозорец и кима одобрително, сякаш е разбрала защо се намира там и иска да й вдъхне увереност. Кой знае колко такива е виждала да идват при нея? Жената въздиша дълбоко и влиза почти веднага я блъсва острата миризма на нещо, което се готви или загаря, но не може да разбере какво. Усеща само атмосфера, която и напомня за ада. Значи, точно това е мястото, което търси. Сърцето й бие силно и се струва, че го чува в тишината и сумрака. Прави пак няколко крачки. Внезапно от тъмнината изплува лицето на жена. И тя подскача от оплаха. Това е магиосницата. Магиосницата и магията видът и е на жена от народа, дебела, едра, с занемарена коса, осеяна от бели косми. Поразяват черните и проницателни очи и преди всичко погледът и решителен и уверен. Всичко ли е в теб? Новодошлата и подава на вито на руло платно. Тя понечва да го вземе, после стиска ръцете й и я привлича към себе си. Мъртъв ли го искаш? Очите й поглъщат тези на младата, която кима оплашено. Магиосницата, вече осведомена, трябва да извърши ритуал, за да изчезне мъжът, за когото клиентката е омъжена по решение на родителите й. Той е насилник, редовно я е бие, а тя отдавна е намерила отеха в друг. Между двамата е пламнала голяма любов. Сега прибягва до магията, за да потърси разрешение на проблема си. Магиосницата разгъва платното. Вътре има косми и ногти от мъжа, които младата жена е донесла от къщи започва да подготвя ритуала. Ще трябва да направи статуетка от брашнено тесто, като я напълни с части от мъжа, който трябва да бъде поразен. Естествено, най-напред иска да й бъде заплатено. Младата жена изважда кожена кесийка с пари и я подава. Тя я отваря и поразтърсва, за да види съдържанието. Усмихва се, парите са много. Обръща се и я скрива в малка люлка, закачена на тавана с ленти. В нея има момиченце, което спи. Магиосницата нежно го разлюлява. Сигурно е на 35-40 години, но повехналото и тяло и занемереният и вития състаряват. Мястото, където живее, е тъмно-мръсно. Светлината идва най-вече от запаленото огнище. Над него виси малка тенджера със странна смес, която ври. Тя издава острата миризма, която младата жена бе усетила на влизане. Вероятно е любовен еликсир или напитка, която магиосницата приготвя за някой клиент. Такива тенджери, наречени цадсабус, са типични инструменти на тези жени от простолюдието, които приготвят както лекове от растения, така и при нужда магически питиета. Ако искате, наречете ги вещици, както разказва и Вергилий. Тенджерата цадсабус ще остане през годините свързана с образа им. Стереотипният образ на вещицата е на застаряла жена, която е загубила всякакво очарование, дори е направо грозна не е богата, облечена е с извехтели дрехи, живее в бедни квартали, със сигурност не в палати и приготвя отрови. Ето откъде започва всичко, от определен вид жени от простолюдието, които във всички епохи, не само в римската, са се посвещавали на гадаене и врачуване, възползвайки се от доверчивостта на обикновените хора, от техните слабости и преди всичко от тяхното страдание. Затова кесийките са сестерци, драхми, флоринти, Шилинги или евра, попаднали в техните ръце, в продължение на векове и хилядолетия са представлявали едни от най-противните и най-малко наказвани от властите обири. Така е и в Рим по времето на Траян. Статуетката е готова. Прилича на мъж, виждат се дори гениталиите. Върху тялото жената издълбава в още мекото тесто магически думи, които вероятно само тя може да изтълкува. После, след цяла поредица от ритуали и заклинания, произнесени на глас, за да призове подземните божества, статуетката е поставена с главата надолу, в символична позиция, в уловен цилиндричен контейнер, който на свой ред е пъхнат в други два по-големи. Тази матриошка за проклятия бива запечатана с восък, а отгоре и магиосницата издълбава с нож формули и свещени фигури на злото. После с запотено лице вдига контейнера високо, като го сграбчва с върха на ногтите си рецитира пак някакви заклинания и накрая го подава на клиентката. Върви, казвай, знаеш къде да го сложиш, младата жена поема контейнера. Размерите му са колкото на голям буркан, но тежи много заради оловото. Увива го в парче плат и излиза, без да поглежда повече магиосницата. На улицата светлината е различна. Въпреки, че в сукаците на Рим лъчите не докосват земята, тя разбира, че слънцето е преминало от другата страна на покривите. Кой знае колко време се е забавила с магиосницата. Сега трябва да бърза. Изворът на Анна Перенна. На следващия ден жената, с извинението, че отива да посети някакъв роднина, излиза от града заедно с старата акушерка. Вървят по фламиния, едно. От дясната му страна се издигат жълтеникави зъбери, изцяло покрити с дървета. Това е цуле, хълм, релев. Оцелял в модерната епоха, и който днес подслонява квартала Париоли в Рим. Сега мястото е напълно урбанизирано, но ивица от тогавашната растителност все още съществува. Непокътната е в градския център и е един от многото зелени острови на столицата. Дърветата, които автомобилисти и пешеходци гледат разсеяно, в действителност са преки наследници на онези, които растели в една от свещените гори през римската епоха. Двете жени вървят по добре оттъпкан път. Който се отделя от Фламиния и води към вътрешна долинка на въпросния хълм. Свещената гора е навсякъде около тях. Мястото е много красиво. Съвсем тихо е и се чува пеенето на птичките. Напълно различно е от хаоса в Рим. Около долинката, между дърветата, се виждат пещери, посветени на нимфите. Тази гора е неприкосновена. Тежко на този, който отреже растение или отсече дърво. Тук горите са като храмове за римляните. Дори в незащитените области трябва да се внимава преди да се посегне на тях. Римляните мислели, че под кората на дъбовете живеят нимфи и хамадриади, които са свързани с живота на растението. Затова трябвало жрец да извърши необходимите ритуали, за да ги накара да се отдалечат, преди дървото да бъде отсечено. В центъра на долината, там където тя се разширява в равна полянка, блика естествен извор около него е издигната голяма структура от тухли с централен басейн, който събира водата му, и други два странични, където вярващите докосват свещената течност. Този извор е посветен на божество със странно име – Анна Перена. Не става въпрос за личност, както името би могло да ни накара да мислим. Това е божеството, отговорно за протичането на годината и за нейното непрекъснато обновяване. Не случайно Анна Ре, Перен нарекуе Камоут. Тоест, нещо като да изживееш прекрасна година от началото до края е едно от пожеланията, които римляните си отправят от време на време и най-вече за Нова година. Да, кога е новата година за римляните? В императорската епоха тя е на 1 януари, докато през републиканската била на прочутите Мартенски иди 2, тоест на 15 март. Хиляди хора идват да я празнуват тук, около свещения извор на Анна Перена според древните автори, сцените са били впечатляващи. Едно – един от главните римски пътища, който водел на север от Рим до Римини, построен от консула Гай Фламини през 220 г. Пере Хере – бележка на редактора Стрелка нагоре. Две – идите са 15-тият ден на месеците Март, Май, Юли и Октомври и 13-тият на останалите месеци. Бележка на преводача Стрелка нагоре новата година на римляните, от сток на древността. И така представете си, мъже и жени в дълга колона излизат от град Рим и идват тук, за да пируват, да пеят, да се забавляват. Масите се поставят покрай пътя в Ламиния, но почти всички се излягат на тревата, като на колосален пикник. Пеят, танцуват, напиват се, някои на здравици се оказват невъзможни, купа вино за всяка година, която още искаш да живееш. Всичко много напомня на нашата нова година. Всъщност празнуването е дори по-крайно, прилича наистина на Октоберфест на, на античността, а в действителност е и нещо повече. Ако вярваме на Овиди, празникът е много весел и с ясно изразен еротичен характер. Пие се и се прави секс. Овиди разказва, че жените разпускат косите си и запяват песни с неприкрити еротични намеци. Всъщност празникът има смисъл на инициация, и много момичета загубват девствеността си точно на този ден. В атмосфера, напомняща от сток, двойките се излягат на тревата или се подслоняват под импровизирани навеси, направени от клони, тръстики и тоги. Има учени, които смятат, че някои фрагменти от дърво, намерени в централния басейн на извора, са именно части от тези набързо сглобени навеси. Изворът е открит по време на строежа на подземен паркинг и при разкопките, извършени от професор Марина Пираномонте от археологическата дирекция на Рим, са се появили много предмети, хвърлени във водата като дарове. Например, многобройни яйца, символ на плодородие и плодовитост, както и шишарки, символ на плодовитост, но и на непорочност. Намерени са и предмети, предизвикали любопитството на археолозите, които изобщо не са свързани с култа на Анна Перена, а с магическите ритуали и магиите. Предмети, свързани с магия. От разкопките са излезли на бял свят един прекрасен цацабус, тенджерата на вещиците и поне 500 монети, които римляните хвърляли на важни и свещени места, както мнозина правят и днес. И както и в нашето съвремие, те никога не са монети с голяма стойност. Преди всичко асове, равни на четвърт сестерция, около 50 днешни евроцента. Намерени са цели 70 светилника. И което е странно, почти всичките нови. Защо в различните епохи да се носят до там, извън Рим? Толкова много нови лампи и после да се хвърлят в извора. Както увиди, така и полей подробно описват ритуалите на магиосниците от античността. Те почти винаги се изпълнявали нощем, следователно светилниците били съществен елемент, било за маговете, било за клиентите. И се изисквало да бъдат нови. Твърде е вероятно откритите там да трябва да се свържат с някакъв ритуал за магия или чародейство, а не с култа на Анна Перена. Още повече, че шест от тях са запазили проклятие, издълбано върху ловото във вътрешната им част. Въпросът с проклятията, «дефиксионес» е интересен, защото в басейна са намерени общо двайсетина. Става въпрос за малки листове, пластинки от олово. Оловото е ковък метал и не се разяжда, ето защо бил предпочитан пред други материали. Върху малка и много фина пластинка се издълбават магически формули срещу някого, после пластинката се сгъва и се пъха в гроб, кладенец, река или извор, като този на Анна Перена. Всъщност се смята, че тези места са в тясна връзка с реката от подземния свят или с подземните божества, които ще осъществят проклятието. Любопитното и до известна степен забавното е, че между формулите и магическите букви с се чете името на жертвата, повторено много пъти или допълнено с много подробности, живее еди къде си, работи еди какво си и така нататък, за да се превиши дозата и за да не може подземното божество да обърка човека, поразявайки някой невинен. Малко като с наемните убийци. Но кои били жертвите? на едно от откритите дефиксионес, например, се вижда издълбана фигура на мъж и после името му, Сура, и неговата длъжност, може би съдия. Препоръчва се на подземните божества да му избудат очите, първо дясното и после лявото. Защото коинато Састейт до Вулва Едно. Едно. Той е роден от прокълната отроба. Лат. Бележка на преводача Стрелка нагоре. Римските водостатуетки. Това, с което се прочува откриването на извора на Анна Перена, е намирането на седем непокътнати, малки човешки фигурки, използвани за магически ритуали, еквивалента на кукличките Водо. Точно това, което видяхме да извършва магиосницата. Лабораторните анализи показват, че са изработени от брашнено тесто и мляко. Само една е направена от восък. Виждат се добре очите, устата, гърдите или мъжкия полов орган, в зависимост от случая. Поне при една от тях краката са пречупени умишлено. Тези толкова деликатни статуетки са се запазили, защото веднъж хвърлени, те всички са се разположили на дъното на басейна, където постепенно потънали в слой от глина. Тъй като в нея няма кислород, тя е попречила на бактериите да действат и да разрушат статуетките през вековете. Контейнерите до един са от олово и са винаги три един в друг. Със сигурност повторението на числото 3. Има магически смисъл. За стълб на статуетките служи кост, върху която в поне един от случаите са отбелязани латински букви. Това съвпада с препоръките на прочутите гръцки магически папироси, които описвали всичко това. Наблюдавайки обаче статуетките, откриваме следи и от други ритуали. Върху една от тях са издълбани магически букви по тялото и дълбоко отворна главата. Лесно можем да си представим какъв е бил желаният ефект върху жертвата статуетката, която изненадва най-много, е тази на човек, обвит от спиралата на голяма качулата змия, която го хапе по лицето. В помощ на хватката на змията е поставена метална пластинка, която обгръща жертвата. Сякаш това не стига, втора метална пластинка с проклятия е закована върху тялото. Един от пироните пробива пъпа, другият стъпалата. Вероятно всичко това има символично значение трябва да са били изключително много римляните, които са прибягвали до този вид практики. За това говори фактът, че контейнерите се произвеждали серийно. Следователно, заинтересованите ги купували и ги носили на магиосниците. Общо взето, за тези предмети се криела процъфтяваща търговия и се въртели много пари. Разучавайки начина на затваряне на един от контейнерите, запечатан с смола около тапата, изследователите забелязали пръстови отпечатъци. Предметът бил занесен на техниците от научната полиция и станало ясно, че ръката затворила капака е била малка, следователно на много млад човек или на жена. Сякаш за да потвърди онова, което ни разказват древните за Изпращането при подземните божества, младата жена и старата акушерка се приближават до извора. Оглеждат се, но около няма никого. С бързи движения акушерката развива парче платно, хваща цилиндричния контейнер и го хвърля високо над извора. Цилиндърът изчезва от погледа и след миг на очакване се чува как пада във водата. Двете жени се споглеждат и се усмихват. Изворът на Анна Перенна продължава да бъде опорна точка на култа, свързан с плодовитостта, с благопожеланията, с празника на нова година, още дълго време, поне до трети век. Сейл Хере. После тази религиозна традиция, постепенно се видоизменя и към IV римско 5 век е все повече замърсявана от потайни практики с контейнери и проклятия, свързани с различни суеверия. Това деградиране се дължи на затварянето на извора. Император Теодосий забранява езическите култове, но е и отражение на упадъка на ценностите в римското общество, вече близко до колапс. Това не означава, че когато тук са празнували нова година, хвърлянето на уловен цилиндър с татуетка не се е случвало. Ние в нашата история само изпреварихме малко времената. Било е възможно и дори вероятно. Сега двете жени се отдалечават от извора. Тяхната мисия е изпълнена. На дъното на централния басейн, между яйцата и шишарките, в една тъмна обвивка се съдържа искане за смърт. Мъжът, който трябва да бъде поразен, спокойно язди коня си, пътувайки по работа, без да подозира нищо. Но за двете жени това е само въпрос на време. Те нямат съмнение. И тази нощ, възползвайки се от отсъствието на мъжа си, съпругата отново ще се срещне със своя любим. Цветовете на нощта. Цветът на нощта е този, който се отразява в нейните очи. Лъчите на луната преминават през рогоската на прозореца, като рисуват върху пода елегантни пастроцветни арабески. Те са като тъмен брашлян, който пълзи в къщата, качва се върху леглото, протяга се върху възглавниците и обгръща голото й тяло, гали гърдите и лицето й. Изглежда така сякаш лъчите и сенките се гонят върху кожата й. В едно островче от светлина изплуват плътните и устни, които очертават върху лицето й сладка усмивка. В друга ивица светлина се появяват очите й, лешниково-зелени. През деня те привличат погледи и желания, а сега, огрени от луната, приличат на две звезди, които блестят в безкрая на Вселената. Но погледът на жената се губи другаде, в безкрая на чувствата й. Нещо малко проблясва в средата на гърдите й и привлича погледа ни. Проблясваща като диамант, капка пот си проправя път върху кожата й, следвайки последните трепети на една любовна нощ. После, когато най-сетне мускулите се отпускат като оставени на свобода платна, капката изчезва в устните на мъжа. След дълга нежна прегръдка, той се изправя и прекосява малкия хол. Луната сякаш си играе с мускулите му, с раменете и бедрата му, извайвайки ги със светлина на всяка крачка. След като стига до отсрещната страна, мъжът излиза на обширна тераса и се подпира с две ръце на дървения парапет. Градният му кош се разширява като мях. В тази гореща лятна нощ изглежда, че въздухът не достига. След малко чуват тихите стъпки на жената и усещат допира на тялото й. За щастие, на тази тераса, сградата се намира на върха на хълма Квиринал. Винаги има лек бриз. Остават така, мълчаливи и прегърнати, да наблюдават грандиозната гледка, която се разкрива пред очите им, една от най-красивите в историята на цивилизацията. Град Рим в апогея на своя разцвет и на могъществото си в тази нощ на пълнолуние изглежда, че вечният град няма граници. Простира се, докъдето стига погледът, после изчезва в тъмнината. Най-близките сгради се виждат добре. Това са огромни инсулае, подобни на нашите жилищни блокове, с бели стени и керамидени покриви. Ясно се забелязват прозорците с отворени заради жегата капаци. Открояват се и очертанията на балконите, някои украсени с сакси, както е обичайно и за нашите градове. Има и закрити срогоски балкони, подобни на тези, които се виждат днес в Индия. Приличат на шкафове, закачени на стените. Вътре, зад прозорците, има само тъмнина и спящи хора. Но тук-там светлината на запалена лампа разкрива остатъци от всекидневието, които не дават знак, че ще изгаснат с нощта. Блестящите точки на лампите и факлите обсипват Рим със звезди, като превръщат потъналия в мрака град в истинска галактика. Тишината е поразителна. През деня този град с над един милион жители е огласен от всякакви шумове. През нощта е много различно. На някои улички и площадчета тишината е абсолютна и се нарушава само от ромона на водата от обществена чешма, от лая на куче в далечината или от гласовете на участниците в някаква кавга. Разбира се, нощта е и времето на доставките на стоки в магазините, в дюкианите, в термите... И шумът на каруците, рогатните на този, който ги кара, на този, който не дава предимство на кръстовищата, или на този, който не е получил доставката на време, прорязват като светкавици улиците и кварталите. Но в сравнение с деня, през нощта Рим си възвръща цялото очарование. Същото, което човек усеща и днес, когато се разхожда нощем по улиците му. От тук, горе от Квиринала, наречен така заради храм, посветен на Квирин, пред римско божество на светлината на Луната могат да се различат тъмните масиви на някой от седемте хълма, но и познатите очертания на колизума. Двамата си шепнат любовни слова, сдопрени една до друга глави. Погледът им е прикован в гигантския амфитеатър, който се откроява на фона на небето, постепенно изсветляващо от настъпващата зора. Бялата маса на мрамора, факлите и полилеите, окачени на дъгите на арките му, изпълват полезрението им. Погълнати са от своя разговор и не знаят, че малко по-нататък, там където се забелязват някакви светлини, се случва нещо, което ще ни даде възможност да направим необичайно пътешествие и да достигнем до най-отдалечените краища на Римската империя, а и до най-величествените. Случва се на страховито място в сърцето на истински ад, разположен недалеч от Колизеума монетният двор раждането на сестерцията горещината е потискаща. Ако навън не се диша, тук сякаш влизаме в някаква пещ. И цветът на помещенията е подобаващ. Светлината на лампите ги облива, като им придава жълто-оранжева тоналност. Вниманието ни е привлечено от дълга стена и от тежка порта с розетки. На много места мазилката е паднала и върху обелената повърхност пробягват тъмни сенки. Появяват се и изчезват. Понякога изглеждат така, сякаш танцуват френетичен танц после пак изчезват. Те са светлинното ехо на нещо, което се случва в голямата зала отвъд стената. Да, но какво? Преминаваме през вратата. Звукът на силни и тежки удари огласи въздуха и нахлува в ушите ни. Мощни удари с металическо кантене. Обръщаме се и пред очите ни се появява сцена, достойна за ад, на Данте, потни полуголи, мъже са събрани на групи, на равномерно разстояние една от друга над главите им виждаме тежки чукове, които се вдигат, за да се стоварят с трясък. Тук се раждат сестерциите, които циркулират из империята. И не само те, в зависимост от периодите на годината, се раждат и сребърни монети, денариите, и златни, ауреите, и по-малките от бронз, дипондии, и мед, аса, семиси. Според строгата монетарна система, въведена от император Август и създала базата на търговията в Римската империя, Едина орей, златна монета, отговаря на 25 денарии, сребърни монети, 100 сестерци, бронзови монети, 200 дипондии, бронзови монети, 400 наса, медни монети, 800 семиси, медни монети. Приближаваме се до група мъже, работниците от монетния двор. Поразява ни една подробност. Те са роби. Част са от така наречената фамилия Монеталис, семейството на монетните майстори. В зависимост от периода произвеждат сребро или дори злато, това е операция, която изисква голямо внимание от страна на зорко наблюдаващата ги охрана. В края на смяната работниците са подложени на старателно претърсване, един по един, за да се избегнат кражби. Сандалите им биват изчетквани, косите и устата изследвани и така нататък. Дори подът е снабден с решетки, за да се събира всеки паднал фрагмент сега изсичат се стерци и можем да видим как се раждат те. Първата стъпка е да се направят пръчки от бронз. В съседно помещение има малки леярни, където металите се загряват до невероятна температура. Сега ковачът взима с дълги щипки потата от пеща и я изсипва в кълъп от огнеупорна глина. Бронзът се е превърнал в гъста, пареща течност, която изчезва в кълъпа. От отвора излиза облак дим и ковачът притваря очи, възпалени от работата, която няма край. Лицето му е червено, може би по-червено от косата му. Ще трябва да чака да се охлади металът. През това време друг роб отваря вече истинали блокове глина и изважда необработените пръчки бронз. После с специални скалпели, те ще бъдат нарязани на парчета, точно както се прави с салам. Всяко резенче ще се превърне в една сестерция. Естествено, ще трябва да бъдат обрязани по шаблон, за да им се придаде съвършена кръгла форма. На практика това е необработена монета, върху която няма надписи и фигури. Тя ще бъде внимателно претеглена. Това е изключително важна подробност, защото стойността и съответства не на вида и, а на тежеста и, това въжи както за златото, така и за бронза на сестерцията, за среброто на денария и така нататък. Накрая монетата ще бъде нагрята отново, и ще бъде занесена на хората, които ще отпечатат върху нея лицето на императора от едната страна и останалите надписи и фигури от другата – Ези и Тура. В момента сме близо точно до тези хора. Те всички са нервни и измъчени от непосилните смени и от пазачите, които се държат като истински надзиратели всеки път, когато някой сгреши. Един от робите се приближава, хванал, е склещи горещото колелце и го поставя на малка кръгла на ковалня. Некъдето и да е, а точно в центъра, върху калъпа, т.е. върху издълбаната фигура на императора. Когато бъде нанесен ударът, този кълъп ще отпечата лицето върху едната страна на бъдещата монета. А от другата страна как ще се изработи? Лесно по същия начин. Всъщност, докато единият роб я държи здраво в центъра на наковалнята, втори поставя върху нея метален цилиндър с различен штемпел за обратната страна. Тогава всичко е готово за удара. Трети роб вдига чука, тежък ковашки чук. Тримата мъже се поглеждат в очите за част от секундата. Робът, който замахва грамаден келт с червена коса, разцепва въздуха с страхотен удар. Другите двама затварят очи. Сириецът прави гримаса и толкова силно присвива черните си очи, че те изчезват сред бръчките на лицето му. А върху лицето на африканеца проблясват стиснатите му бели зъби. Ударът е толкова силен, че подат с решетките потреперва. За миг всички се обръщат, даже и пазачите от близката група. Толкова могъщ удар не е обичаен. Ушите на сириеца бучат, по ръцете му сякаш лазят мравки. Но благодари на боговете, че гигантът е попаднал в целта. Иначе би размазал ръцете му. Африканецът мълчи. Келтът с червените коси ги наблюдава доволен. Неочаквано едно толкова обикновено в тази среда действие го е превърнало в център на вниманието всички гледат монетата. Отговорникът за изсичането и я взима с щипките. Той е дебел мъж с къдрава брада. Оглежда я. Ударът е бил съвършен. Лицето на императора е добре разположено в средата. Надписите се четат. Има само един дефект. От едната страна е пресечена от резка. Никой няма вина. Кълъпът е изморен. Както се казва, отпечатал е прекалено много сестерци, може би вече е щупен. Мъжът я поглежда за последен път и я хвърля в съндъка, в който се намират току-що изсечените монети. После изкрещява на тримата роби да продължат незабавно работата. Те хвърлят последен поглед, инстинктивен, към сестерцията, която се приземява при близначките си и възобновяват ударите. Този път те не са толкова силни. Току-що разтопеният бронз има цвета на златото. И монетата с резката блести като жива върху повърхността и се отразяват като върху древно огледало фигурите на робите, които продължават да изсичат пари. Това е сестерцията, която ще ни заведе на обиколка в Римската империя. И отвъд нея. Никой тук, в монетния двор, не си го представя, но това ще бъде невероятно пътешествие. Лондон. Изобретенията на римляните. Зората на едно дълго пътешествие. Войникът свирва с уста. Едрите бели коне започват да теглят плътните въжета, завързани за големите пръстени на две тежки дървени крила на порта. Пантите, неизползвани от дълго време, първо изкърцват, после изхвърлят малки фонтанчета прах, най-накрая отстъпват с продължителен металически стон. Крилата на вратата се отварят бавно като ръцете на още спящ гигант. Слънцето съучастнически разпръсква черните сенки върху покритите с лиши и стени на укреплението. На неприятния шум от отварянето на портата пригласят сухите, типично военни заповеди, произнесени на латински с силен германски акцент. Всъщност, малкото укрепление е заето от подразделение на помощни войници тунгри. Едно, те идват от териториите на север от ардените, от племе на вече от поколения, романизирани гали. Тежките крила не са още напълно отворени, когато една турма, т.е. отряд от 30 конници излиза в галоп. Това са военните куриери. На хълбоците на всички коне висят големи вързопи, в които има току-що изсечени монети. Ще ги занесат до най-отдалечените северни части на империята, укрепления, столици на провинции, седалища на управители, важни градове за економиката на империята, стратегически предни постове. Такава е практиката. Всеки път, когато бъде изсечена нова партида монети, тя трябва да бъде изпратена веднага до четирите краища на империята. В епоха, в която няма телевизия, радио или телефон, парите не са само економически инструмент. Те са и средство за пропаганда и информация. Монетата дори представлява истинска реч на императора с лозунгите и целите, вече постигнати, на програмата му. Всъщност, от едната страна е неговото лице в профил. Император Траян е сериозен, Славров венец, главата е обърната надясно. Както е прието. Възвишеното послание към поданиците му е успокоително. Човекът, който притежава най-голямата власт в империята, единственият на доживотна длъжност. Вярва в класическите ценности, той е войник, син на Сената, избран е за наследник от император Нерва и държи на традицията и приемствеността. От другата страна на монетата има постигната цел. Понякога това е монументална постройка, издигната в полза на римския народ. Циркус Максимус, новото пристанище в Остия, колосален мост на река Дунав, голям акведукт за Рим, форум в центъра на града и така нататък. Понякога е военна победа и изобразява народ, като например този на Дакия, бъдещата Румъния, представен от победен воин. Друг път, върху монетата е изобразено божество с много точна символика, изобилието, провидението, съгласието и така нататък за да подчертае, че той е благосклонно към императора. Всяко завоевание, нова монументална постройка, назначение или приветствие трябва да стигне до ушите на всички поданици на империята, както това става днес, чрез новините по радиото, разпространявани от даден режим. Монетата изпълнява точно тази функция. Чрез нея човекът с най-голяма власт се обръща към подчинените си. Можете да си представите колко важно е всичко това, когато поредният император дойде на власт. Само за няколко часа новите монети с неговия лик вече са произведени серийно, за да бъдат разпратени навсякъде. Случва се просто да променят лицето на предишния, току-що погребан владетел, както и неговият штемпел, в нещо като фотошоп на античността. Почти винаги обаче се захващат за работа истински гении на гравирането, които много бързо изработват кълъп с профила на новия император – така че всички да разберат какво е неговото лице. По този начин изкачването му на власт става официално. Значението на образа за политика не е модерно откритие. Римляните са били сред първите, които са разбрали ефикасността му и са го използвали в голям мащаб. Тъй като не е имало телевизия и вестници, те са си служили с всички налични тогава медии, от монетите до статуите, от надписите върху каменни плочи и постройки до барелефите изваяни върху паметниците и така нататък. При нормални обстоятелства като тези, в които се намираме сега, сестерцията се изработва много внимателно и е гордост за монетния двор. Този малък шедьовър, клониран стотици хиляди пъти, е готов да бъде разпространен в цялата империя. Парите, които проследяваме, както казахме, са малка мостра на пропагандната употреба, подобна на хвърлянето на позиви другите хиляди монети близначки ще следват по обикновен път. От монетния двор те ще бъдат предадени на хазната и оттам ще започнат да циркулират най-вече в Рим, преминавайки от ръка в ръка по пазарите, в дюкяните, в гостилниците. После ще достигнат навсякъде, следвайки потоците на търговията, на пътуванията, на курсовете на корабите и така нататък. Ще допринесат за разпространението им и сарафите и фигури като Аргентариус, живият вариант в античността на нашите банки. Естествено, не всички ще пътешестват по един и същи начин. Сребърните ще бъдат най-бързите. Тъй като имат голяма стойност и са дребни, те са идеални при пътуване. Ще бъдат достатъчни малко на брой, за да има човек солидна сума, която няма да заема много място и да тежи, като днешните банкноти от 50 и 100 евро. А златните ще стигнат още по-далеч, защото този метал се търси, и се приема по цялата планета. Археолозите са открили римски златни монети дори в делтата на Меконг, във Виетнам, както и в северната част на Афганистан. Римляните не са достигнали чак до там, но техните пари, да, занесени от местни търговци. Друго е положението с сестерците. Те ще бъдат използвани преди всичко около мястото на техния происход, като се има предвид малката им стойност. Но някои ще пътешестват много като тази, която следваме сега турмата на конниците пътува вече доста дни. Преминала е Алпите, пресякла е Галия, прекосила е Ламанша върху плавателни съдове. После е слязла на сушата в Дубрис, днес Дувър, в Британия и е прекарала нощта в малко укрепление навътре в сушата. То не е свикнало на такъв вид посещения. Чухме шумовете, които причини отварянето на голямата порта, свидетелстващи, че това се случва рядко. По пътя си, винаги, що ме пристигала във важен град или крепост, турмата предавала, според нарежданията, малко количество монети на управителите или на висшите функционери и отново е поемала на път. Сега конниците с развяващи се червени плащове отново галопират. Насочили са се на север. Крайната им цел е границата на империята, това, което днес наричаме Адриановия вал. Впоследствие тя ще се измести по-нататък. Ще се построи втора стена валът на Антони Пи. Но преди границата ги чака важен етап – Лондон. Войникът от помощните войски на охранителната кула на укреплението, което току-що са напуснали, присвива очи, за да ги проследи, докато се отдалечават все повече. Отрядът конници се е превърнал в малък цветен облак, който се плъзга по пътя от Финчакъл. Когато изчезва зад хоризонта, мъжът вдига поглед и разучава другите облаци в небето. Те се движат бързо и ниско, Сякаш искат да догонят куриерите. Натежали са от дъжд и не обещават нищо добро. Мъжът нагласява шлема на главата си и прави гримаса. Да, в Британия времето не се променя никога. И лете, и зиме е все така дъждовно. Едно племе обитавало Белгийската част на Галия. Бележка на преводача Стрелка нагоре. Лондон едно римско изобретение. Отрядът конници е яздил в продължение на часове като е срещал по пътя си малки коли на търговци и групи хора, тръгнали пеша. Войниците са предусетили, че селището е близо от техния брой, който постепенно се е увеличавал. После са се появили първите дървени къщи, основно колиби, разпръснати тук-там по край пътя. След няколко минути, тези жилища са започнали да се сгъстяват все повече, докато са се подредили едно до друго от двете страни. Продължавайки по този градски булевард, конниците са очаквали да стигнат до центъра и разбира се до форума, но ги очаква изненада. Всички са спрели и гледат смаяни. Пътят е свършил и пред тях тече огромна река. Това е Темза. Отвъд нея. На отсрещния бряг е Лондон. Наистина е неузнаваем в началото на II век след Христа. Има размерите на малко градче. Никой не си представя какво ще възникне тук след 2000 години. Вече има обаче нещо, заради което прилича на модерния Лондон дълъг мост над Темза, с централна част, която се вдига, за да пусне корабите да минат. Той е истински предшественик на Лондон Бридж и това, което изненадва, е, че се намира на почти същото място, както са установили преди няколко години английските археолози. За разлика от модерните съоръжения от този вид, той не е от желязо, а от дърво и сега 30-те конници преминават по него копитата на конете на цяла турма в движение карат моста да резонира като гигантски барабан, който привлича вниманието на рибарите на брега и на моряците върху закотвените кораби. Мнозина се спират да гледат червените на метала на войниците. Изненадани са обаче и конниците. Никой от тях не е бил тук преди и те продължават да се взират в приближаващия се град. Всеки момент ще стъпим на брега, там където в бъдеще ще възникне лондонското сити, но наистина изглежда, че сме на друг континент. Не се виждат високи постройки, само ниски дървени къщи. Небостъргачите, които в модерната епоха ще се полюляват в небето, са още много далеч. И не само те. Местата, където в бъдеще ще възникнат символите на града като Бъкингъмския дворец, Уестминстърското абатство със своя Биг Бен, дори Даунинг Стрит, 10, резиденцията на английския премьер, са още в откритото поле, пресечено от малки рекички. Същото е и туристическите обекти, като площада Трафалгар, Харуц, Пикадили Съркъс или Риджент Стрит, Лондон или Лондиниум, както го наричали, е наистина римско изобретение. Преди идването на легионите тук е имало само поле и малки островчета от пясък, които изплували на повърхността от Темза. Не можем да изключим възможността, там да е имало някакво струпване на колиби, каквито от време на време се виждат по бреговете на големите реки. Но едно е сигурно. Римляните са били тези, които са взели решение за основаването на Лондон. Защо? От тук, от средата на моста, се разбира главната причина. В тази отсечка Темза се стеснява, улеснявайки построяването на мост, но продължава да е достатъчно дълбока, за да позволи на товарните кораби да акостират на бреговете й. Градът притежава дълъг кей, където са хвърлили котва много транспортни плавателни съдове, големи и малки. Има и плътноходи. На този кей се извършват разнообразни дейности и кипи трескава активност. От един кораб се разтоварват амфори с вино, идващи от Италия, от друг, току-що пристигнал от Галия, съдове от Фина с гилът на керамика, едно с ярък червен цвят с релефни фигури и украси, които да бъдат използвани по време на важните вечери. Освен това, забелязваме много други стоки, като ленени платове и туники от Египет, крехки стъклени стомни, изработени от стъклодувите в Германия, малки амфорки с гарум, идващи от Южна Испания. Любопитно е, че няма складове с големи размери. Археолозите ще открият само два по цялото протежение на пристанището. Това означава, че стоките не били складирани, а веднага поемали на някъде. Общо взето, дългите кейове на Лондон съответствали на летище с товари в непрекъснато движение към вътрешността. Всички тези признаци ни говорят за град, който се развива много бързо, в типичния римски стил, със сигурност не в келтски. Но ни показват и нещо друго. Лондон е роден от нищото не от военни, а изключително от търговски съображения. В действителност, археолозите не са намерили следи от лагер на легионери който да служи като ядро за появата на селището, както често се е случвало другаде. Общо взето парите, включително сестерциите, са били тези, които са предопределили раждането на Лондон. И наистина той се намира на много подходящо място, там, където идват по море всякакви стоки от империята, които после се разпространяват по пътищата из цяла Британия. От своя страна Британия изнася много неща – роби, ловни кучета, минерали – Любопитно е наистина, че Лондон се е появил по търговски причини и че ядрото му е било изградено на същото място, на което сега се издига прочутото Сити, финансовото сърце на Лондон и Великобритания. Общо взето изглежда, че економическият дух на града е съществувал още от самото начало. Едно фина керамика, разпространена в Римската империя. Характеризира се с релефни декорации и много често е имала и печат на производителя, откъдето и името и Сигилум. Малка фигура. Печат. Бележка на преводача Стрелка нагоре. Панелните къщи на Лондон. Прекосихме моста и заедно с турмата навлизаме в града. Това, което поразява най-вече, е, че Лондон има селски, твърде безличен облик. Жилищата са дървени и ниски, най-много двоетажни. Улиците са кални през зимата и прашни през лятото. По тях минават коне, пешеходци, карети, много сме далеч от градовете от мрамор и тухли в средиземноморския свят. Тук зиданите сгради са рядкост. Конниците минават покрай къща в строеж и с очудване забелязват, че в голямата си част тя е сглобяема. Лондиниум е изграден по наистина модерен начин. Почти всяка сграда има рамка от дъбови гради, които съвършено се свързват помежду си. Те са изработени другаде, пренесени са тук и работниците трябва само да ги сглобят на място системата е проста. Виждали ли сте някога как се прави дървена стълба от онези сколчетата, които се използваха едно време? Има две дълги гради с много дубки, където да се пъхнат колчетата и всичко си пасва идеално. Е, добре, стените на къщите на Лондиниум имат подобна структура. Работниците поставят хоризонтално на земята една града с множество предварително направени отвори, пъхат в тях по-фини гради, и на върха затварят всичко с друга града с много дубки. Всяка стена напомня огромна бояджийска стълба, легнала странично на земята. Като се свържат различни рамки от този тип, се получава скелетът на къщата. Тогава стените се изпълват с тухли от кал или с хоризонтални дървени летви, получава се нещо като шведска стена в физкултурен салон, върху които се оплитат снопове пръчки, като тук там се оставят отвори за прозорците и вратите една ръка мазилка. И готово. Системата за захващане на гредите е наистина находчива. Някои от тях се поставят по диагонал, което увеличава плътността на стената и прави структурата на къщата много стабилна. Най-накрая върху къщата, като в играта Лего, но от дърво се изгражда обширен покрив с много покривни сглобове. По-голямата част от кварталите на тогавашния Лондон, създаден от римляните, са построени точно в този стил Икеа но не само строителството на Лундиниум, поразява 30-те конници, идващи от Рим, поразяват ги и неговите жители. Хората излизат от къщите си, за да видят войниците с пурпурни мантии. Чертите им са като на келти. Светли лица, слонички, коси руси или с медено червен цвят. Много рядко се срещат тъмни кожи и кадрици, обикновено на роби, търговци или войници. Точно обратното на онова, което се вижда в средиземноморските градове на империята което е естествено, но в книгите не може да се прочете. А тук е така очевидно. Младеж на 80 години с трагедия зад гърба си. Лондон е много млад град, на по-малко от 80 години е. Очудващо е колко късно Британия става част от Римската империя. Когато Христос бил разпънат на кръста, тя е била все още голям остров отвъд границите на империята. Трябвало е да се изчакат още 10 години, за да реши Клавди да я нападне, през 43 г. сел се Хере, след това легионите и римските търговци постепенно се разпространили из страната. Лондон бил създаден малко по-късно, останките от Дървен канал за оттичане на водата по Римска улица сочат като дата на неговото появяване 47 г. сел се Хере, необходимо било обаче да притежаваш голяма смелост, за да живееш по онези времена в Сити. Това било зона, граничеща с владенията на много враждебни племена. Малко повече от 10 години след основаването си Лондон бил напълно изравнен с земята от жена на име Бодика. Тя предвождала войската на племе, което се опълчило срещу римляните. Било 60 г. Сел и, както разказва самият Тацит, възстаниците били разрушили вече един град към днешния Колчестър разбили един легион и се насочвали към Лондон. Изпратените да защитават града, легионери били прекалено малко, за да спрат многобройния неприятел. Затова решили да пожертват града и да спасят провинцията, избрали стратегическото оттегляне. Тацит продължава така, непреклонен пред молбите и протестите, римският пълководец Светони дал нареждане за тръгване. На жителите било позволено да го последват онези, които останали предимно жени, старци или хора, твърде привързани към мястото, били избити от неприятеля. Анали 14 римско 33. Римляните не карали да ги чакат дълго за ответния удар. В голяма битка легионите на Светони помели разбунтувалите се племена и изглежда, че Бодика се самоубила, като погълнала отрова. Тацит говори за 70 000 загинали възстаници. Истинска хекатомба. Така че градът Лондон който сега разглеждаме заедно с конниците, въпреки че е съвсем млад, вече е бил възстановяван. Среща с управителя След като е преминала през града, турмата е пристигнала при двореца на управителя, преториума, който гледа към темза. На намиращия се отсреща площад, войниците са се строили с обичайната педантична точност, типична за сбор в казармата, оформили са три редици по 10 души с съответните командващи в страни, декорионите според рационалния дух на римското класическо военно дело, първият избран декорион командва другите двама. И точно той сега заедно със своя заместник, грамаден Рус Батъв, едно, т.е. холандец, се отправят към входа на сградата, където стоят мирно двама стражи. След като се е представил, той поверява на отговорника на стражите запечатан свитък, който да занесе на управителя. Докато очаква да бъде прият от неговия штаб, Разглежда двореца, който далеч не е в тон с простотата на града. Обърнатата към бреговете на Темза внушителна сграда е изградена на много нива, с дълги колонади, ниши, басейни и тераси. От мястото, където се намира, декорионът успява да обгърне с поглед само едно крило, но трябва да има и друго, симетрично, на противоположната страна. Той забелязва капители, колони и статуи от бял мрамор, Идващ от най-известните кариери на Средиземноморието. Представя си разходите, направени за да се построи толкова красива сграда на толкова отдалечено място. Виждал е подобен дворец само в колония днес, Кион, когато е служил в Германия. Бил е дворецът на местния управител и се е издигал на трейн. Същият архитект или същото желание да смайва, мисли си, на лицето му се изписва усмивка но ето, че размислите му са прекъснати от един мъж зад гърба му, който поздравява, като удря крак в земята. Изтракването на металните бутони по подметките на сандалите му издава военния му происход. Декорионът се обръща и поглежда войника с сините си очи. Войникът, който е от личната охрана на управителя, го кани да го последва. След като преминават през тежка дъбова врата, двамата прекосяват поредица от елегантни зали и малки дворове. Стъпките им отекват в празните помещения, украсени само с статуи на императори с малки фонтани. В други стаи е настанен персоналът на администрацията, служители с свитъци пред себе си. Декорионът върви до телохранителя на губернатора. Неприятно му е да бъде зад него, дори и заради следата от парфюм, която оставя. Войник, който си слага парфюм, означава единствено, че е оглупял от живота в двореца. Явно времето на Будика е отминало. Лондон вече е спокоен град. Двамата се качват по широка стълба. При приближаването им стражите на върха застават мирно. Отвъд стълбата започва голяма градина, заобиколена от изящна колонада. На око е дълга сигурно около 40 метра и широка 20. В центъра има голям басейн с заоблени ръбове. Декорионът забелязва статуи, от които блика вода, храсти, малки, добре поддържани плетове и големи ниши, в които са приютени нимфиуми истински рай, в сравнение с видяното при преминаването през града. Телохранителят му прави знак да спре. Пред тях стои обърнат с гръб човек. Наблюдава темза, опрял ръцете си на перилата на балкон. Погледът му се е спрял на кораб, който пристига в пристанището. С вдигнати платна. Въздиша, после се обръща и извиква. Какво се говори в Рим? Хубав мъж е с загар с прошарени и необичайно дълги коси за поста, който заема. Очите му са издължени, дълбоки, с прекрасен син цвят. Но онова, което поразява, е усмивката му, открита и искрена, с бръчици покрай устните и с ослепително бели зъби. Той е Марк Апи Брадуа, назначен от скоро на длъжността управител. На нас ни напомня актьора Рекс Харисън, Папа Юлий II римско във филма «Агония и екстаз», филм за Микеланджело, чийто образ бе пресъздаден от Чарлтън Хестън. Декорионът е изненадан и малко изплашен от фамилиарността на управител, когато вижда за първи път. Добре знае, че хората като него могат да бъдат фалшиви и коравосърдечни. Но към този мъж изпитва инстинктивна симпатия. Управителят Апи Брадуа е пристигнал наскоро в Лондон. Загарът му е от отминалите години, който е прекарал на друго назначение по бреговете на Средиземно море. И цялата му носталгия по топлия климат е събрана в погледа, който отправя към пристигащия в пристанището платноход. Взира се втренчено в декориона и после вдига ръка. Между пръстите си стиска блестяща монета. Това е една от сестерциите, които Турмата е донесла до тук. Даже това е точно нашата сестерция. Откъде я е има? Върху мраморна маса под колонадата декорионът вижда една от отворените турби с други монети. Управителят е наредил да му донесат предназначените за него пари, без да изчака протокола на предаването. Има тази власт. Декорионът е изненадан и малко засегнат. Разбира, че именно благодарение на тази способност да изненадва и да изпреварва действията на противника Марк Апи, Брадуа се е изкачил толкова високо по стълбицата на властта. Управителят усеща неговото неудобство – штрака с пръсти и дава знак да донесат две купи с вино. Сега сме извън протокола. По време на тази необичайна и твърде неофициална среща управителят разпитва декориона за Рим, за двореца, за някои важни личности, но и за атмосферата на малките улички, в циркус Максимус и по пътя, по който е дошъл до тук. Докато разговарят, върти се стерцията между пръстите си, поднася я често към лицето си и инстинктивно я докосва до устните си. Накрая поглежда втренчено декориона в очите, разтваря дланта му, поставя там сестерцията и отново я затваря. Лицето му се огрява от широка средиземноморска усмивка, снежно белите му зъби проблясват. Като спомен за нашата среща, казва, после се обръща и продължава да гледа кораба. Сега платната му са напълно прибрани и разтоварването вече е започнало. Декорионът си тръгва, придружен от същия на парфюмиран телохранител. Преди да излезе от градината, хвърля разсеян поглед към сестерцията, която държи в ръката си. Тежи прекалено много за бронзова монета. Тогава вижда, че управителят му е дал и един сребърен медал с символа на победата. Поредната изненада на този човек. Декорионът се усмихва и слиза по стълбите. Едно. Германско племе. Бележка на преводача Стрелка нагоре когато лондонското сити е било град от Фар Уест. 30-те конници са намерили подслон в укреплението на Лондиниум в северната част на града. Неговото предназначение в този спокоен период е не толкова да защитава територията, колкото най-вече да осигурява място за пребиваване на войските. Сега за всички следва заслужена обиколка на термите. Те са една от малкото големи постройки в града и съвсем близо до брега на Темза, в долината на Преториума, където стана срещата с управителя. Най-приятно тук е по обяд, когато водата е най-топла. След смеховете в басейните и ритуалните масажи, много войници се отправят към бордеите на града в търсене на удоволствие. А главният декорион заедно с колегите си обикаля и с бъдещото сити. След разкоша на преториума и съвършенството на хидравличната технология на термите, градът изглежда обикновен и безличен. Напомня изключително много градовете от. Далечния Запад. Това не е случайен пример. Както на американския континент европейските пионери са продължавали експанзията си на Запад, така и римляните в Европа са се разселвали в тази посока. И Британия е била една от целите от Далечния Запад римският фар-уест. Както първите европейци внесли в земите на индианците технологии, начини на застрояване и стилове на живот, типични за западната култура на 18-19 век, така и римляните наложили собствената си цивилизация в земите на Галите, Британите и Германите, като общо взето и проблемите и решенията им били доста подобни. Лондиниум от епохата на Траян напомня с много от детайлите си на онези градчета от далечния запад. Освен къщите, предимно от дърво, плод на много упростено строителство, тук има магазини, в които се продава всичко. Точно като в селищата на пионерите има и странно приемници, където клиентът може да се уедини с някой от сервиращите в салон а момичета. Забелязват се и обори на албанти, браснари, способни при нужда да вадят зъби. И дори и някой друг келт, индианец, който пресича улицата с типичните символи на своята култура – татуировки и украшения на племето, вместо туника дълга риза и панталони на карета в шотландски стил странно е да се помисли, че тук след почти 2000 години ще се срещат бизнесмени с бомбета, по улиците ще се движат прочутите черни таксита, червените двоетажни автобуси и ролс, ройсовете на банкерите. Всичко това под сянката на небостъргачи от бетон и стъкло. За сега стъклото тук е още рядкост. Въпреки, че Лондон е станал столицата на Британия, т.е. на една от 40-те провинции на империята на Траян, прозорците от стъкло са още лукс, който само малцина могат да си позволят. По тези отдалечени области, то е все още скъпоценно. Разходка из Сити, най-древната пералня, един от тримата декориони се е спрял да купи прекрасна огърлица с форма на подкова, характерна за келтските войни. Показал му е амбулантен търговец, заедно с други украшения от бронз и желязо, между които красива прегъната кама. Всички тези предмети са типични за келтско мъжко погребение, очевидно ограбено. Сабите и мечовете на мъртъвците били прегъвани, за да не могат да се използват. Докато чакат, другите двама декориони надничат през една от крехната врата, от която идва странен шум, плискане на вода, скърцане на желязо и дърво. Всичко е скрито в мрак, и ясно е само, че помещението е голямо. Скоро очите свикват с тъмнината и забелязват от едната страна много малки вани, а от другата Мъже, които вървят като в забавен кадър на мъждивата светлина на лампи. Това са роби. Крачат бавно в две големи дървени колела, като хамстери в клетки, само че диаметърът на колелата им е 3 метра. Като се въртят, тези колела задвижват други, по-малки, които теглят нагоре дълги вериги, с ведра, пълни с вода. По този начин водата се изтегля от дълбоки 5 метра кладенци. Движението не престава никога защото веригите, като тези на велосипедите, образуват пръстен. Той продължава да се върти до безкрайност. Но с каква цел? Това се питат и декорионите, които са се спрели на прага на странното помещение. После, едно дете Роб, почтително иска разрешение да мине. В ръцете си крепи малка планина от дрехи за пране. Двамата го проследяват с поглед и наблюдават движенията му. Детето изпразва своя товар в една от ваните. Така декорионите разбират, че пред тях се намира огромна пералня. Никой от тях не е виждал такова нещо. Дори в модерната епоха това място предизвиква голямо любопитство. Когато през септември 2001 година английски археолози известиха за странната находка на този обект, мнозина го определиха като най-старата пералня в историята, заемаща твърде много място, разбира се, но в състояние да задоволи нуждите на хиляди лондончани от римската епоха. Не всички обаче са съгласни. Всъщност, какъв е бил смисълът да се изобретява пералня по време, когато е имало хиляди роби, готови да извършват същата работа? В крайна сметка и днес, въпреки че има електричество почти навсякъде по света, по бреговете на много реки в Индия и Пакистан могат да се видят стотици перачи, които по цял ден бият дрехите под слънцето. Чувал съм, че ако попитате някого от тях, какво мисли за пералните, той ще ви отговори, повдигайки рамене, че се уреди без бъдеще. Следователно, не може да се изключи, че това странно място е защавене на кожи, каквито има днес в Маракеш. Да не отсъждаме прибързано. Защото според най-новата хипотеза хидравличното колело, може би е имало друга цел – да снабдява града с вода. От мястото, където се намираме, не можем да разберем това много е тъмно и сме много далеч. Знаем единствено, че става въпрос за невероятна технологична структура. Съвременните изобретения, в действителност, те са римска идея. Идеята за пералнята обаче е вълдушевяваща. Колко изобретения, които считаме за модерни, са всъщност дело на римляните. Те са изключително много, от буквите, които използваме в компютрите си, до редица закони, регулиращи нашата юриспруденция невъзможно е да ги опишем всичките. Но ето някои, които ще ви изненадат. Бикините, чорапите, суровата шунка, съчмените лагери, свещите, макарата, стъклените топчета за игра, мортаделата и колбасите за барбекю, луканката, луцаница, ножиците, отоплението на стаите, терми, изборните плакати, пресата за грозде, сладкишите, които се ядат на карнавала, фрицтилияе, бетонът, канализационните тръби, машите за коса, увеличителната леща. Дори имената на дните от седмицата, които са свързани с седемте планети, вече известни в античността, са рожба на римската система. Луна за понеделник, Марс за вторник, Меркурий за сряда, Юпитер за четвъртък, Венера за петък. Събота и неделя са християнска модификация, все пак решението неделя да е празничен ден, е взето от римските императори. Някога тези два дни били посветени на Сатурн и Слънцето. На английски това се е запазило в Сатърди за събота и сънде и за неделя. Трябва да се каже обаче, че някои от тези изобретения не са дори и римски. В действителност, за тях се е загатнало в още по-древни времена. Но римляните са ги възприели, преобразували и направили много по-ефикасни, такива каквито ги употребяваме и днес. Такива са, например, лещите за очилата. Още в древността гърците са познавали лещите, но са ги използвали преди всичко за запалване на огън. Римляните са били първите, които са започнали да ги употребяват, за да виждат по-добре. Плини и стари твърди, че Нерон носил в глъбнат скъпоценен камък, може би смарагд, за да вижда по-добре гладиаторите на арената. Мнозина са мислили, че така коригира късогледството си макар ползата от лещите да е била известна на римляните, ще трябва да се чака повече от хиляда години, за да се видят първите очила. Те ще се появят в края на 1200 година, през средновековието, и ще са италианско изобретение. Сред изобретенията на римляните, които използваме и днес, има не само предмети, а и много разпространени суеверия. Например, да не се разсипва сол на масата, те биха добавили и зехтин. Причината всъщност е от практическо естество, по времето на римляните солта е била доста скъпа стока. Робът, който си купи личен роб. Колко са жителите на Лондиниум? Трудно е да се направи сметка. Изчислено е обаче, че в 60 га сел са били от 5000 до 10 000. Сега, по времето на Траян, би трябвало да се доближават до 20 000. Но това е народ от третия свят. Много деца и малко стари хора. Всъщност в Лондон от римската епоха, както в много други градове на империята, може би половината от родените деца са умирали, преди да достигнат до зряла възраст. И само четвърт от жителите са доживявали до староста. Като под старост, не разбирайте нещо кой знае какво. За римляните да се надхвърлят 40-те, означавало да се влезе в третата възраст. Тримата декориони продължават разходката, но биват блъснати от двама души, които се държат за ръка и се смеят. Тя е почти момиченце. Наистина са необичайна двойка. При блъскането от някъде изпада покрита с восък дъщица. Един от декорионите я взима и я отваря. После я показва на другарите си и произнася на висок глас имената, които прочита Вегети Фортуната. Двамата се обръщат очудени и изплашено се отдръпват от тримата войници. Това, което е паднало, е договор за придобиване на момиче, тя е рубиня и човекът, който я държи за ръка, току-що е купил. Дъсчицата ще бъде намерена от археолозите, които ще я датират между 80 и 120 г. Сейл следователно, точно нашия период. Тя ще предизвика голяма изненада сред учените. В договора пише, че Вегет, човекът, който държи момичето за ръка, е придобил фортуната за 600 денария, според нашите изчисления 4800 евро. Но пише и друго любопитно нещо. Вегец също е роб, асистент на някой си Монтан, който пък е роб на императора, т.е. работи в някаква обществена структура, в администрацията, като работник и така нататък. Затова изненадващото в този документ е, че показва три различни нива на робство, като ни позволява да си дадем сметка колко сложен и разчленен е бил тогавашният свят. Всъщност, както ще разберем в това наше пътешествие, Съществуват много категории роби, от най-унизените и малтретираните, които работят на полето, до тези, към които се отнасяли много добре, защото били образовани и им се поверявали специални функции в администрацията или в къщите на властимащите. Явно последните, в случая Монтан, могат да решат да имат помощници Вегет, които понякога успяват да спестят средства, за да придобият собствена рубина фортуната, не знаем за какво ще използва рубинята, но искаме да си представим, че като си има предвид дадената сума, това е щастливият край на любовна история. Робът най сет не е могъл да прегърне любимата жена, откупвайки я от нейния господар. И такива неща се случват в римската епоха. Покажи му среден пръст, се стиле. Декорионите дават дъщицата на двойката и се отклоняват от главната улица, за да навлязат в по-малка ароматът на току-що изпечен хляб ги привлича като невидим магнит. Като отместват една врата, направена от три дъски и придържана от две дъбови летви, заковани напречно, пред тях се открива сцена, обичайна за всичките римски градове, задната част на пекарна. Върху масите едни роби въртят на ръка малки мелнички за брашно. Други оформят хлябове във вид на плътни дискове с дълбоки лъчеобразни бръзди, това са бъдещите предварително нарязани филии. В един нагъл двама роби пресяват брашното, като създават удивителен ефект. Летящото във въздуха брашно преминава през сноповете лъчи, които идват от високо разположените прозорчета, точно както пушекът едно време в кината, когато още беше позволено да се пуши в тях. Всички роби са покрити от глава до пети с това неосезаемо бяло брашно. Но са и много потни, тъй като в единия край на голямата стая в две фурни Непрекъснато се пекат хлябове, които после се подреждат на клатушкащите се рафтове. Продажбата се извършва в дъното на къщата. Декорионите са отворили вратата от задната страна на Дюкиана, от към малката уличка. От мястото, на което се намираме, погледът ни обхваща цялата постройка. Разбираме, че в някои квартали на Лондон къщите често са разположени в редица, опрени една до друга, като предната им част гледа към една улица, а задната към друга. Декорионите си купуват питки и се отдалечават, наслаждавайки се на аромата на току-що изпечения хляб. Когато излизат, затварят вратата на Дюкиана. За тях това е нещо обичайно, за нас обаче е много любопитно. Забелязахте ли? Римските врати се отварят винаги към вътрешността на къщата, никога навън към улицата. Защо? Причината е проста. Иначе би се използвала част от обществената територия за частни цели. Когато площа пред входа на къщата се използва за движението на портата, тя се смята за открадната от колектива. Само римски богаташ или власт имашт може да си го позволи. Останалите, не. Това правило е преминало през вековете и е достигнало и до нас. Същото се случва и на нашите изходи от дома. От вратите на апартаментите до портите на кооперациите. Проверете. Вижте как е във вашата къща нормативите за сигурност започнаха да преобръщат това правило в много заведения и обществени сгради портите, снабдени с дръжки против паника, се отварят навън, за да позволят бързо излизане в случай на критични обстоятелства. Всъщност, онази стара традиция е предизвикала немалко трагедии, като не е позволявала на тълпата, натискаща към изхода, да отвори вратата и да се спаси. Сред толкова многото запазени до днес наследства от римляните има и едно друго, вулгарно, което може би ще ви изненада. Тримата декориони сега са стигнали пред амфитеатъра на Лондон. Той е една от гордостите на града. След сутрешните борби с животни, след екзекуциите на престъпниците по обяд, в този момент вероятно се сражават гладиаторите. Отвътре се разнасят виковете на зрителите но шумът е много по-малък от онзи, който тримата мъже са свикнали да чуват в Рим. В Колизеума могат да влязат от 50 000 до 70 000 зрители. А тук едва 6 000 души, 10 пъти по-малко. Освен това, амфитеатърът е все още от дърво. Ще трябва да се чака император Адриан, за да се изгради друг, от бетон. Като свиват за тъгъла, тримата стават свидетели на някаква свада. Един мъж отвежда своя приятел, като го отделя от друг, който не спира да го засипва с обиди. И му казва: Присмей му се на този, който те нарече педераст се стиле и му покажи среден пръст. Приятелят му се подчинява и като се обръща към противника си, го заплюва и му показва среден пръст. Избухва кавга, една от многото, които ежедневно могат да се видят по лондонските сокаци. Декорионите се отдалечават, не желаят да бъдат замесвани. Тази сцена обаче беше много интересна за нас открихме, че един от най-обидните жестове днес, вдигнатият среден пръст, не е плод на модерната вулгарност, а е много по-древен. Вече е бил използван от римляните. Разбираме го от самия Марциал в неговите епиграми. Настигаме тримата декориони. Току-що са завили за тъгъла и са тръгнали по Декоманос. Едно. Една от главните улици на бъдещото Лондонско сити. Изгубваме се заедно с тях в тълпата на лондончаните. Едно. Римляните наричали така главната градска улица, ориентирана от изток на запад, а другата главна улица, ориентирана от север на юг, наричали Кардо. Там, където двете се пресичали, построявали форума. Бележка на преводача стрелка нагоре. Древният празник на очищението. Турмата отново е тръгнала по своя маршрут към най-северните предели на империята. Това означава още доста дни пътуване. Дестинацията Виндоланда днешният Честърхум. Е една от най-крайните крепости на защитната римска система, опора на онова, което ще се превърне в Адриановия вал. Ще навлезем в все още гореща гранична зона, където често има сблъсъци с племената отвъд границата, населяващи Каледония, днешната Шотландия, останала извън пределите на империята. Конниците са превъзбудени от тази перспектива и държат очите си широко отворени. Но още няма нужда, въпреки че градовете вилите на богатите и къщите на бедните са все по-нарядко. В тази област на Британия упражняваният от Рим контрол е много силен. С минаването на дните времето е станало по-сурово и е започнало да застудява през нощта. Най-високите места са вече целите покрити с сняг. Плътни сиви облаци непрекъснато забулват небето като зимен кожух. Дъждът се изсипва всеки ден върху конниците и студеният вятър превръща капките в ледени игли, които карат ръцете и лицата да премръзват. Турмата преминава през град Линдум, днешен Линкълн, после през Еборакум, сега е Йорк, където е разположен цял легион, легио 6 римско Витстрикс, едно, като навсякъде да оставят част от новите сестерци. След като преспят в града, войниците се качват на конете, за да продължат пътя си. Остава им още една последна нощ, преди да достигнат до крайната цел. Решават да я прекарат в малкото градче катарактониум, днешния Кетерик в Северен Йоркшир, което се издига до военно укрепление. Войниците се разпръсват в уличките, таверните и публичните домове на градчето, а тримата декориони са поканени от техен колега да присъстват на празника на приближаващото селято, честван от местните племена. Това е времето между пролетното равноденствие и лятното слънцестоене около 1 май. Слънцето е залязло и малката група войници върви в редица през още покритото със сняг поле. Лятото категорично закъснява по тези ширини. Дърветата в горите изглеждат още изпаднали в зимно вцепенение. Спират се на върха на хълм, където се събират много хора, идващи от близките селища. С тях е и добитъкът им. Мнозина са голи до кръста въпреки студа. Декорионите стоят на страна, но наблюдават сцената с голямо любопитство. В центъра има голям куп дърва и клони, към които се насочват всички, сякаш са привлечени от него. Лампите са с зехтин и факлите изпълват тъмнината с множество малки проблясъци, които танцуват като светулки в мрака. Същото се случва по върховете на други хълмове. Сцената притежава неописуемо очарование. В свежия и кристален нощен въздух хълмовете сякаш са овенчани с корони от светлини, които се съревновават с обсипаното със звезди небе внезапно всички замлъкват. Един мъж говори. Той е друидът, две. Говори на своя си език. В полумрака на нощта всички лица са обърнати към този възрастен мъж, който накъсва изреченията с много паузи. Римляните не разбират нито дума, но се усещат тържествеността на момента. Техният придружител обяснява, че това е празникът на пречистването, честван, за да бъде добър идващият сезон. Обяснява и, че жрецът ще запали голяма клада, и ще накара символично добитъкът да мине през нея, за да го пречисти. После ще дойде ред и на другите участници. Друидът наблюдава хълмовете наоколо. На един гори факла, която ритмично се движи. Това е сигналът. Той посочва с възлестия си пръст купчината дърва и произнася свещени думи. Голи до кръста млади хора се приближават до кладата и я запалват. На светлината на факлите римляните забелязват елегантните татуировки, които обвиват телата им като брашлян. Настъпва моментът. Огънят се издига, обгръща купа дърва и придобива формата на пламтяща катедрала. Декорионите гледат тълпата с разпалването на огъня. Лицата на хората се забелязват все по-ясно. Погледите на всички са напрегнати. Започват да бутат животните пред себе си, за да ги накарат да минат покрай кладата не е лесно разбираемо е, че са оплашени. Над гърбовете им символично прекарват факлите. Началникът на декорионите наблюдава другите хълмове. Те горят като вулкани и снегът отразява блясъка на огньовете в нощта. Сякаш целият свят е в пламъци. От всички хълмове се разнасят викове и възгласи. Това е истински празник, който сега, след тържественото начало, се превръща в голяма колективна еуфория. Зимата е зад гърбовете им – пред тях е сезонът на реколтата ритуал за плодородие си мисли един от декорионите. Още не е изрекал това на ум, когато от основата на хълма изникват още факли, носени от голи млади хора. Мускулите им сякаш кипят под кожата. Всички крещят. Между тях има и много момичета, и те без дрехи, които тичат, размахвайки факлите. Върху кожата им се забелязват ритуални рисунки. Носят само кожени обувки с връзки телата им сияещи на светлината. Приличат на живи пламъци и отправят предизвикателство към студа и снега. Когато стигат на върха, те повличат със себе си хората, за да ги накарат да преминат стичане, един след друг, през малки огньове, запалени в снега. Това е част от ритуала. Трябва да прескочиш огъня, за да се пречистиш. Най-възрастните и децата символично минават под факлите им. Малка група младежи се откъсва, и се затичва към римляните. Води ги момиче с дълги коси, които галят раменете й. Зад нея има друга девойка с широки бедра, която не е толкова пъргава. Гърдите им танцуват при всяка стъпка. Факлите осветяват телата им с червеникава светлина, която омекотява формите. Когато достига на няколко метра от римляните, момичето изкрещява нещо, като отваря широко уста, сякаш иска да ги ухапе. Гледа ги втренчено един кратък миг, Усмихва се и после замахва с факлата, като с са сабя в тяхна посока, преди да се обърне и да изчезне в тъмнината. Пламъците на факлата минават пред очите им като огнено знаме. Когато отново свикват с тъмнината, групата на младежите е пак сред своите хора и побутва с смях тези, които се колебаят да прескочат огъня. Чрез захапката на момичето културата на подчинените от римляните племена, сякаш е израмжала на декорионите. Империята е победила с силата на оръжието, но тук побеждават все още живите традиции. Колко далеч изглежда Рим в тези части на империята? Традицията да се палят огньове на хълмове и възвишения се е запазила и в модерната епоха. Още се срещат следи от този древен обичай в много местни празници включително и у нас, в някои долини в Северна Италия. Трудно е обаче да се установи доколко те пряко произлизат от древните обичаи за пречистване. Може би трябва да се свързват и с някои по-нови влияния и празници за благополучие през идващото годишно време, при които се изгаря всичко старо или символично, настъпващият лош сезон. Като много от тях се честват в средата на лятото. Едно, шесто римско легион Победоносец, основан от Октавиан, през 41 г. Пере, хере, бележка на преводача, стрелка нагоре. 2. Друидите са жреческо съсловие о келтите с голямо влияние в Галия, Британия и Ирландия. Бележка на преводача, стрелка нагоре. Сбогуване и заминаване. Сутрото небето постепенно е изсветляло, но плътната покривка от сиви облаци придава на всичко студен металически цвят. Включително и на една малка дървена колиба с покрити с мускус в стени после на хоризонта се появява слънцето. Отначало той е като цепнатина в стена. Лъчите му прекосяват студения въздух, разсичат ледения вятър и кацат върху покрива на колибата като уморени птици. След това, полека-лека се плъзгат върху вратата й, милват я, като че ли искат да почукат. Невероятно е как окраската на вратата се променя на слънчевата светлина. Сякаш се съживява. От черна тя става по-светла, докато накрая приема цвета на дървото. Сега Слънцето е огнена сияйна топка, подпряна на хоризонта. След малко ще изчезне, погълнато от плътните сиви облаци, които като че ли вечно присъстват по тези места. В този момент вратата се отваря широко. Излиза началникът на декорионите. Той държи голям кожен колан и готов да бъде употребен меч. Оглежда се, после успокоен, обръща лицето си към Слънцето и примижава. Наслаждавайки се на този магически момент, който скоро ще отмине. Той не е сам. От вратата излиза жена, увита в топла завивка на големи цветни карета. Пристъпва с белите си крака и се приближава към декориона. Мъжът се обръща и с ръката си притиска нежно момичето към себе си. Тя го гледа, усмихвайки се с лице, опряно на гърдите му. Това е девойката от предишната нощ, онази, която искаше да охапе римляните. Явно декорионът е останал дълго време на онова място и двамата са се възползвали от бъркотията на празника. Сега обаче е време да отиде на сбора на турмата, извън укреплението на катарактониум. Страстна прегръдка предчества разделата на двамата. Знае, че е трудно да се видят отново. Декорионът тръгва към мястото на сбора. Спира се, обръща се назад, очите му се впиват втренчено в очите на жената за последен път и лицето му се озарява от усмивка. По бузите на младата жена се стичат сълзи, и тя притиска силно завивката около себе си. Това, което двамата не знаят, е, че част от Декориона ще остане там. След девет месеца, тя ще роди син, който след време ще заприлича на баща си по двете лукави гънки от страни на устата. Същите, които сега обрамчват усмивката му. Декорионът примигва и отново поема към мястото на сбора. Докато върви, усеща в малката кесийка, която е закачена на колана му, нещо, което го удря по хълбука смятала е, че тя е празна. Пъха ръката си вътре и напипва подарената му от управителя сестерция. Поглежда я, усмихва се и я стиска преди да продължи. Когато пристига на площада, огромният му рус, помощник, вече е оседлал коня и го чака, застанал мирно. Потвърждава му, че другите двама декориони са взели вече последния товар от сестерции, оставен за по-сигурно в укреплението. За няколко минути турмата се събира напълно. Някои войници кашлят, друг си издухва носа с ръка. Студът и дъждът през тези дни не са останали без последствия. Но не само климатът е виновен. Лицето на един е подуто вследствие на някакво сбиване. Друг мрачно изтрезнява от паметно напиване. Мнозина ще си спомнят за този престой в катарактониум. Декорионът се усмихва, но знае, че сега ще трябва да държи очите си широко отворени заради опасността от нападение. Поглежда своите хора после поема дълбоко въздух и издава заповед за потегляне. Турмата се придвижва бавно по главния път, като военните знаци и знамена се виждат добре и привличат любопитни погледи. После за няколко минути излиза от градчето и следвайки пътя, достига до върха на хълм. Едни замъглени от сълзи очи, очите на момичето следят турмата, докато и последната пурпурна мантия не изчезва отвъд възвишението. Виндоланда Походът е протекал под знака на тревогата и най-малкият шум е бил повод за безпокойство, особено когато са пресичали гористите области, но сега целта на дългото пътешествие е вече близо. Крепостта се появява на хоризонта, дълга линия от кули и покриви, която сякаш плува под завивка от огромни сиви и бели облаци. Всички гори наоколо са били изсечени, има само трева с наситено зелен цвят снегът покрива още много места от пейзажа, сякаш не иска да приеме, че студеният сезон е отминал. Близо до крепостта, от едната страна, е разположено малко селище, което подслонява семействата на военните. Официално войниците не могат да се женят преди края на службата, която продължава 25 години. Но връзките се създават неизбежно, преди всичко по такива диви места, където се стои с години. Раждат се деца, и те дават живот на спонтанни семейства. За тях администрацията си затваря очите. Турмата се представя на входа на крепостта, и главният декорион показва своите акредитивни писма на началника на поста. Трябва да се спазят процедурите преди колоната да влезе. Той използва това, за да разгледа граничната крепост. Стените са дървени и не са много високи, около 6 метра. Но в случай на нападение са трудни за превземане. Защото навсякъде минава дълбок ров, който увеличава височината им. Освен това, отгоре са покрити сплътен слой земя и трева, за да издържат на атаки с огън. Интересно е да се отбележи, че още в римската епоха съществуват бойници, като в средновековните замъци. Освен ако не би било по-правилно да се каже обратното. Върху стените се издигат гладки дървени кули. Приличат на арматурни конструкции, които завършват с квадратна тераса. Там войниците стоят на стража. Разположени са на равни разстояния една от друга и дистанцията не е случайна. Тя съответства на радиуса на хвърляне на римска военна машина, така че в случай на атака една кула да може да пази другата. Планът на крепостта е квадратен. Заетата повърхност отговаря на около 4 футболни игрища. От мястото, където се намира началникът на декорионите, могат да се видят покривите на спалните помещения, на оборите на всички постройки, от които е съставена тази голяма гранична казарма. Последно любопитно нещо крепостта има четири входа, по един на всяка страна. Лесно се разбира къде са те и отдалече, защото на всеки от тях има винаги чифт стражеви кули. Това може да се види и днес в много градове, построени по римски план. Включително и в самия Рим. Главните входове по край защитните стени са винаги разпознаваеми по две кръгли кули, които се извисяват като часовой. Така, например, започва прочутата улица Венето от портата Пинчана. Две цилиндрични коли показват, че оттам е тръгвал древният път Салария, който после се е слял с новия Салария. Пускат главния декорион и неговите конници да влязат. След като скача от коня и дава нареждане на войниците си да се отправят към запазените за тях помещения, той с другите двама ще трябва да предаде сестерциите. Тримата тръгват по главната улица, заедно с мълчаливия Батавски гигант който носи последната турба с без всякакво усилие, все едно, че е пълна с сухи листа. Крепостта прилича на малък военен град, пълен с живот. Минава човек на кон, отговарящ за оборите. От отворените врати на спалните помещения се чува смях. Няколко войници, облегнати на дървените колони на навес, слушат други, които обясняват и показват с жестове някакво военно действие, в което са участвали след толкова дни, в доспехи началникът на декорионите най-накрая среща групи войници в градско облекло. Никакви метални ризници и шлемове, само туника и колан, от който, естествено, висят, както го изисква уставът, мечът и камата, готови да бъдат използвани. Все пак се намираме в оперативна зона. Докато минава, чува необичайни имена. Имена, които правят впечатление и на нас, защото са чужди, със сигурност не са латински. Някои имат германски происход, Бутимас, първата част на името означава плячка, Вато, Цхнисо, Цхраутиус, Гамбакс, от древногерманското гамбар, силен, и после Хвепнос, Хвете. Други пък са типично келтски, Троуцисо, Цатуса, Цаледос, Оксперус, Ацраниус, Цесауциус, Варценус, Вириоциус. Всички тези имена са намерени от археолозите в крепостта Виндоланда. Всъщност тя, след дълго пребиваване на батавски, холандски, войници, сега е заета от първата кохорта на Тунгрите, идващи от северната част на Ардените. Това оточнение е важно. Тези войници не са легионери, а произхождат от етноси, покорени от римляните преди поколение. От тези народи, сега верни на империята, е поискано да изпратят сили, които да подкрепят легионерите. Обикновено те са ръководени не от някой римлянин, а от човек от тяхното племе със знатен происход. Следователно, това са много компактни части от културна и лингвистична гледна точка, които се сражават за каузата на Рим и са готови да се жертват за нея. В действителност, крепостите с легионерите са много по-назад от първата линия. По този начин, Именно въпросните колониални войски на Рим са тези, които поемат първия сблъсък с врага, било при сражение. В първата бойна редица са именно те, било в крепостите по край границата. Митичните легионери са готови да се намесят, но в някой следващ момент. Така е организирана войската на Рим. След завършване на военната служба, наградата за тези помощни войници, така били наричани, за разлика от легионерите, била парче земя разрешението да официализират връзката си с жената, с която живеят и евентуалните деца. И преди всичко римското гражданство – най-желаната компенсация. От този момент те нямало да бъдат повече романизирани бивши варвари, а пълноправни граждани на Рим и на империята, като същото въжало и за техните деца. Това златно възнаграждение карало мнозина от тези войници да стискат зъби и да издържат до край, стига да успеят. На първа линия видяхме го: смъртта е ежедневие. Крепостта има много, квартири, ниски постройки, измазани с бяла боя с дълга тъмно-зелена лента, която опасва цялата основа. Това са спалните помещения на войниците, на техните центуриони и командири. Но служат и за конете на едно отделение войници от първата кохорта на вардолите, племе с испански происход. Както се вижда, граничните крепости приютяват истински римски чуждестранни легиони, сандали и чорапи от преди почти 2000 години. Срещата с командващия крепостта е била вълнуваща и сърдечна. Той е говорил на началника на декорионите със своя типичен батавски акцент, северен и малко провлечен. И не е могъл да не поклати глава, когато е видял турбата с сестерциите, поставена върху масата му. Практичен човек е и смята за истинско разхищение на военна енергия, използването на цяла турма, за да донесе до крепостта обикновените монети. Но се е усмихнал, когато е видял новото завоевание на императора, изобразено на гърба на сестерците. Още една победа за Рим. Като добър военен вижда Траян като равен на себе си, т.е. човек, който е свикнал с войската. И както той, така и другите войници изпитват към него безкрайно уважение. Преди дни е пристигнала веста, че малка група Каледони, едно – са се промъкнали в римските линии. Намерили били и следи от колата им в снега, но после ги изгубили при една река. Те са демони, които идват от студа, казва командващият. Движат се с изненадваща бързина в непроходими места и после внезапно нападат нашите постове в Тил. Сигурният начин да бъдат спрени би била дълга стена от единия до другия бряг с крепости на определени интервали. Това е единствената система. Всички тези, които са тук, са убедени в това, биха се избегнали набезите в територията и би се контролирал по-добре трафикът на стоките. Това виждане ще бъде прието след съвсем малко години от следващия император, Адриан, който ще поръча да се вдигне една единствена стена, висока 6 метра, широка 2-3 и дълга. 180 км. Тя ще пресича цялата северна част на Британия, от Ирландско до Северно море. Истинска европейска китайска стена с кули за стражи на всеки 500 метра и малки укрепления, разположени на всеки километр и половина за охрана на входовете, същински филтър за преминаване на стоки и хора. Успоредно навала от към страната на варварите ще бъде издълбан дълбок 3 метра ров, за да спира набезите на неприятелите. От към романизираната страна ще минава път за свръзка между укрепленията и нещо твърде любопитно, друг дълбок, защитен, ров, укрепен с насип. То е доказателство за съществуващите опасения, че атаките могат да дойдат и от приятелската територия. Многобройни други големи крепости, като тази в Виндоланда, ще поддържат Адриановия вал като овчарски кучета пазачи, готови да нападнат. Съоръжението ще бъде построено изключително добре, голяма част от тази дълга каменна змия се вижда и днес излизайки от стаята на командващия, която гледа към централния двор на главния штаб, декорионът присъства на сцена извън протокола. Момченце с дълги руси коси и големи примигващи очи тича към командващия и вика тате, тате. Една рубиня на празно се опитва да го спре. Но детето е по-бързо. Изключително ловко изкачва трите стъпала, които водят към дървената колонада. Там се намират двамата мъже и то се хвърля в прегръдката на баща си той го притиска и казва. Ето го моя малък Ахил, готов да се сражава. Декорионът забелязва, че обувките на малкия имат бутони под подметката, точно като тези на легионерите. Забелязва и дебелите чорапи на детето с ярки цветове. Тук почти всички войници носят дебели чорапи в сандалите, цалигае. Днес подобна комбинация, която някои модни къщи като Бърбари, Живанши и Диор – Наложиха в последно време, може да ни накара да се намръщим. Но достатъчно е човек да се озове тук в студените дни, за да възприеме модата Сокс и Сандълс, както мнозина днес я наричат с презрение, или Одонес ецалигае, две, за да го кажем по-римски. Появява се и съпругата на командващия, елегантна жена с изискани маниери, почти със сигурност, произлизаща от знатно семейство. Дава няколко свои писма на секретаря на мъжа си, който Кима. Ще се погрижи за изпращането им. Да поддържаш кореспонденция може да изглежда банално, но за археолозите е било истинска манна заради сведенията, които са съдържали писмата. Както ще видим след малко, декорионът се сбогува с командващия. Разликата в чина на двамата е огромна, подобна на тази между генерал и Ефрейтор. И все пак поздравът, въпреки че е по войнишки, е много сърдечен. После се отправя към помещението, което дели с другите двама декориони. Виждаме, че бърза, усетил е студът и влажността да навлизат в крепостта и в костите му. Може би и истинският неприятел на римските войници е климатът. Той ги атакува всеки ден. И не само тях, атакува и постройките. Тази крепост е все още дървена. Само след няколко години ще бъде заменена с по-малка от камък. Сградите също не издържат дълго на влагата на въздуха и на терена. Със сигурност по-малко от 10 години. Така всеки път, когато се събори една постройка или се променя някой ъгъл от крепостта, всичко, и развалините, и буклуците се покриват със слой от непромокаема глина и после се строи отгоре. Този слой глина задушава терена. Без кислород, бактериите не могат да действат и да унищожат предметите в него. Така те са се запазили от голямата влага на слоевете. Резултатът е, че археолозите и доброволците от организацията Виндоланда Тръст, водени от неуморния Робин Бърли, са извадили от терена през последните 40 години хиляди недокоснати находки, спали под земята почти две хилядолетия. Много от тях са изложени днес в местния музей и тяхната уникалност е превърнала обекта в Виндоланда в един от най-интересните от римския свят намерени са предмети от всякакъв вид. От златни монети с изображението на Траян до ценни пръстени с гравирани печати. Но и прости и вълнуващи пръстени, един от които е от бронз, носи надпис Матри Патри на мама и тати. Невъзможно е да се опишат всички находки. Да започнем от гребена в неговия плосък, кълъв от кожа, същия като тези, които много мъже носят в джоба си, и стигнем до кухненските съдове, пристигнали от Франция, повредени и никога не използвани. Да не говорим за фрагментите от амфори за вино, за една стъклена купа с биещи се гладиатори, за медальон с двойка римляни, които се целуват, точно като на кориците на клюкарските списания, за някои оброчни ултари. Освен това са намерени над 2000 сандали и обувки от всякакъв тип. Те са невероятно запазени, виждат се връзките и декорациите. Така се разбира, че по време на службата войниците често са носили боти до средата на глезените, предшественици на нашите войнишки кубинки. Много от тези боти са имали метални бутони под подметката, за да не се изхъбяват и за да се осигури по-голямо сцепление с терена, подобни на онези, които могат да се видят на подметките на обувките от марката ТОТ С. От обекта са изкочили дори три четвърти вълнени войнишки чорапи. Но най-интересната находка е една детска обувчица, и тя с бутони и малък дървен меч. Намерена е в къщата на командващия на крепостта, Флавий Цериал. Може би е била на сина му. Освен това, е излязла на бял свят и странна перука, направена от дълги и тъмни растителни влакна. Възможно е да е служила за покриване на главата на жена, за да се използва като мрежа против насекоми, но не е много сигурно. Вероятно е принадлежала на съпругата на командващия, Лепидина. За тази двойка Флавий и или и Лепидина, научаваме много благодарение на откритията на археолозите. Живели са тук в крепостта 10-12 години преди нашето идване, и сега са някъде из империята. Знаем, че имат поне две деца. Изследователите са намерили погребани под тяхната къща повече от една обувка за две и 10 годишно дете. Не са могли да бъдат на едно и също дете, което израства, защото семейството е останало само 4 години в крепостта. Това е периодът преди цялата кохорта Батави, командвана от сериал, да бъде изпратена в Дакия след завладяването й от Траян. Изглежда, че това заминаване е предизвикало дезертирането на много войници, които не са искали да изоставят без подкрепа създадените от тях спонтанни семейства. Но най-пълните сведения за тази двойка идват от писмата, които са получавали и изпращали. Едно – племе от Каледония, днешна Шотландия. Бележка на преводача – Стрелка нагоре две, чорапи и сандали. Бележка на преводача, стрелка нагоре. Изпрати ми два чифта гащи. Писма от границата на империята. Обектът в Виндоланда е влязъл в историята на археологията заради почти 2000 000 писма и документи, намерени от изследователите. Те описват много живо и картинно живота по границите на империята, като ни дават сведения за военната римска машина от снабдяването на войските до списъците и цените на палатките, Колите, облеклото. Разкрива се дори едно престъпление, може би случай на корупция вътре в крепостта, при което виновникът е бил депортиран, окован в Вериги. Наказание за много тежко провинение. Що се отнася до командващия, писмата и различните документи, изпратени или получени от него, е трябвало да бъдат унищожени. Неговите помощници запалили огън, за да ги изгорят, но изпратена от проведението буря изгасила пламъците, и позволила писмените свидетелства да се запазят. Преди всичко на какво са пишели римляните върху дървени таблички с издигнати краища и покрити с восък в средата, за да се дълбае по него с дълго метално писало. Или върху тънки картончета, дебели само милиметър и половина, издялани от стеблата на Елши или Брази. За тези картончета, дълги 18 и широки 9 см, използвали мастило писалките представлявали цилиндърчета от дърво с размери на цигара, на върха на които имало на вид метален пръстен с острие, издадено напред като заострен нокът. Това била много ефикасна система. Съвременни модерни експерименти са доказали, че потапяйки само веднъж писалката, може ли да се напишат спокойно три или четири думи. Още по-впечатляващ е фактът, че дървените цилиндърчета често са пробити по дължина, и това навява на мисълта, че е можело теоретически да бъдат използвани като нашите автоматични писалки с малко мастило във вътрешността, по този въпрос няма сигурност. Общо са били намерени повече от 200 писалки. Интересна е системата на сгъване на римско писмо. Не съществували пликове. Табличките и картончета били поставени в редица като плочките на домино и свързвани една с друга посредством връвчица и дубки. В повечето случаи били две и се прихлупвали една върху друга, като менюто в ресторант. Може ли обаче да бъдат и повече, и тогава били нагъвани, както се прави с картите на пътищата. Върху първата страница се пишело името на получателя, както правим ние върху плика на писмото. Тези изключително крехки писма са се запазили по някакво чудо, през вековете благодарение на влажния и лишен от кислород терен, както и на това, че в момента на откриването били на 6 до 8 метра дълбочина. Отначало археолозите не разбирали какво представляват. Написаното в някои случаи изглеждало прекалено избеляло. Като използвали инфрачервени лъчи, успели да разчетат напълно всички текстове. Често писмата съдържали няколко реда, но е невъзможно да се предаде всичко, което е написано. Ето обаче какво си споделяли на границата на империята. Отчет за 15 април на 9-то римско кохорта на Батавите. Всички са присъстващи, екипировката им е изрядна. Изпращам ти няколко чифта чорапи. Два чифта сандали и два чифта гащи. Британците нямат въоръжение, имат добра конница, която обаче не си служи с съвета. Тези нещастни британчета не умеят дори да мятат копия от коня. Мъжете нямат вече бира. Моля те да наредиш някой да отиде да вземе от другата. Благодаря за чудесната отпуска, която ми даде възможност да прекарам. Споделям с теб, че се радвам на прекрасно здраве и се надявам, че същото се отнася и до теб, мързеливецо. Не си ми пратил и едно писмо. Писмо, изпратено от войника Солем до негов приятел, войник на име Парис, но най-вълнуваща е може би поканата за рождения ден на Сулпиция, жена на командващ крепост, до Лепидина, съпругата на Цериал. Това е най-древното познато писмо, написано от една жена до друга. Солпиция севера изпраща поздрави на своята Лепидина третия ден, преди септемврийските иди, 11 септември, сестро, за деня на моя празник, рождения ми ден, те каня сърдечно при нас, за да направиш с твоето присъствие моя ден още по-щастлив, ако дойдеш. Поздрави твоя сериал. Моят Ели и синчето ни го поздравяват. Чакам те, сестрице. Бъди ми добре, сестрице, скъпа моя душице, така както аз се надявам да съм добре. С Богом! за Солпиция Лепидина, съпруга на Цериал от страна на Севера. За да завършим на гърба на едно писмо са намерени и домашните на сина на командващия Цериал. Разчита се едно изречение от Енеида на Вергилии, девето римско, 473, което неговият учител, учен роб в къщата, вероятно на име Примигени, му е диктувал и се откриват грешки на ученика. Лесно е да си представим гласа на роба, който произнася бавно. Интерея павидам, волитанс, пенната пър урбем нунтия, фама руит, матрискуе, адлабитур аурис еуриали. Тоест, преведено, междувременно малвата, перната вестителка, летейки из града, всява страх, стига до ушите на майката на Евриал. Днес, от дистанцията на почти 2000 години, можем да открием какво е написал ученикът Интерея Павидам Волитанс, пенната пи обем. Момчето е написало пи вместо пър и обем вместо урбем. Не можем да не изпитаме симпатия към това дете, което е трябвало да учи Енеида на толкова отдалечено и загубено място. Но не можем и да не оценим усилията, които родителят е полагал, за да му даде въпреки всичко добро образование, макар и да се е намирал на края на познатия тогава свят. Всичко това е все още под пода на Преториума, къщата на командващия, която нашият декорион току-що е напуснал. Сега, по-измръзнал, ще поиска, може би, да се изкъпе в термите, които се намират извън крепостта. От друга страна, заслужава малко отпускане след всички тези дни на напрежение. И освен това, хайде да се обзаложим. Това са термите, които се намират в най-северната част на цялата империя. Нещо, което има да разказва при завръщането си в Рим за да разбере на какво разстояние се намира постройката, началникът на декорионите се качва на защитната стена на крепостта. Но когато се изкачва по стълбите и стига на върха, леден вятър смразява лицето му и го принуждава да се прикрие зад бойница. Двама младежи на стража го наблюдават в кочанени, като очите им сълзят от студа. Той хвърля поглед навън. На няколко десетки метра от стените на крепостта, група войници се обучават да си служат с Скорпио, едно, нещо като огромен арбалет с триножник. Мишената е череп на крава. Намира се на около 70 метра. Стрелата полита, свистейки във въздуха и улучва черепа, вече пробит от много удари. Точността на тези оръжия е впечатляваща, както ще открием в следващите глави. Докато подканени от Центуриона, заетите с оръжието го зареждат отново, Декорионът забелязва нещо в далечния ров. Това е тяло на човек. Разбира, че трябва да е един от каледоните, които са атакували мястото за пренощуване – Мансио. Чуе, че войниците заловили войн, успял да избяга от мястото на нападението. Били го разпитвали, измъчвали и убили. Сега тялото му лежи в онзи далечен ров. Началникът на декорионите не знае, но след много векове, при археологическите разкопки, ще бъдат намерени два черепа – на крава, надупчена от удари и на младеж на 20-30 години с явни следи от различен вид удари. Декорионът поглежда на север към територията на Каледоните. Ниските хълмове се нижат един след друг, докато изчезнат зад хоризонта сред петна от сняг и гори. Там долу вече не е Римската империя. Тук свършва познатият свят. Той е пристигнал наистина до най-отдалечените предели. Внезапно от света на варварите нахлува леден вятър. Връхлетява като плесница върху лицето му. Декорионът инстинктивно прави крачка назад. После присвива очи и отправя предизвикателна гримаса към онзи хоризонт. Това наистина е проклето място, мисли си той, далеч от топлината на Рим и Средиземно море, далеч от градовете, от жителите на империята, които дори не знаят, че тук има крепости и войници това е място, на което съществува само омразното население отвъд границата и омразният климат. Обръща се и слиза бързо по стълбите, за да отиде в термите. Последният белег на римската цивилизация по тези места. Отвъд е само нищото. Едно, скорпион, лад, бойна машина за хвърляне на камъни и стрели. Бележка на преводача, стрелка нагоре. Париж. Когато е бил по-малък от Помпей, нашата монета е подновила своето пътешествие в Римската империя. Преминала е в други ръце по банален начин, когато декорионът се съблича в термите на Виндоланда и припряно навива на руло дрехите си, изгаряйки от желание за една хубава баня, кесийката, закачена за колана му, се обръща, сестерцията пада и се плъзга на дъното на малка ниша с номер, която служи за шкафче в съблекалнята. В продължение на много дни никой не я забелязва. След това друг клиент на термите, минавайки оттам с лампа в ръка, вижда, че вътре в нишата нещо проблясва. Сега монетата се намира в кисийката на търговец на вино, който е доставил няколко амфори на границата на империята и се връща обратно. Британия е вече зад гърба му, монетата се е завърнала на континента и продължава по голям път в Лугдонската провинция, в сърцето на страната, днес наречена Франция търговецът е яхнал коня си заедно със своя доверен роб. Двамата от часове се придвижват бавно под плющящия дъжд. Как се предпазват тримляните от дъжда, ако си мислите, че чадърите са съвременно изобретение, бъркате. Съществували са още тогава, че и преди това. Археолозите са намерили някои дори в гробниците на етруските. Били са малко по-различни от нашите, нямали нито тънки метални спици, нито пружини напомняли са обаче много на китайските, сплътни и твърди пръчки. До тук приликите с нашия свят, защото употребата им била по-различна. Етруският образец, съхраняван в музея на вила Джулия в Рим, например, е от слонова кост. Това означава, че е бил използван от богати хора, истински символ на благосъстоянието на аристокрацията. Изненадата е, че тези чадъри служили за предпазване не от дъжда, а от слънцето. Знатните жени, за да не почерняват, се разхождали с тях, точно както се правило в Европа през 18-ти, през 19-ти и в началото на 20-ти век. И както се прави и днес в далечния изток. Всъщност тяхното име било Амбрела от Амбра, Сянка, а и днес все още не се наричат пазещи от дъжд. Щом чадърите са се използвали за предпазване от слънцето, как са се пазили римляните от дъжда, с друго от тези изобретения, които смятаме, че са модерни, пончото, непромокаемото на метало. Двамата на коня и някои от срещнатите от тях, пешеходци наистина са наметнати с пончо, паенула, от кожа, обработена с мъзнина, която я прави непромокаема. Други пък като легионерите носят модели от варена, степана вълна, напоена с зехтин, за да възпрепятства проникването на водата. За наметалото винаги има прикачена качулка, често островърха така че когато вали, римляните приличат на малки движещи се пирамиди с лице, което се показва от кръгъл отвор и са доста подобни на облечените като бутилки хора пред супермаркетите. Скелетът на римската глобализация. Никой от двамата мъже на коня не си дава сметка, че пътят от чакъл или натрошени камъни, по който вървят от часове, ще остане в историята на човечеството като един от неговите най-големи шедьоври. Всъщност, той е част от онази невероятна мрежа от пътища, която обгръща империята. Когато се задава въпросът, кой е най-значимият паметник, построен от римляните, мисълта инстинктивно се отправя към Колизоума, към Циркус Максимус, към термите на Каракала. Всъщност това са пътищата. Те са и най-трайният паметник, който са ни оставили. Покриват над 80 000 км. С други думи, Построените от римляните пътища са могли да обиколят земята два пъти, което дава представа за тяхната изключителност. Защо римляните са създали толкова широка мрежа за сухоземни връзки? Първоначалната цел била от военно естество трябвало да се даде възможност на легионите да пристигат бързо навсякъде по територията на империята, за да посрещат всяка евентуална заплаха. В този смисъл, Можем да смятаме римските пътища за истинските самолетоносачи на античността. В продължение на векове те имали точно тази функция. Но почти едновременно с това започнали да ги използват и за други цели преди всичко економически да обслужват преминаващите по тях търговци, стоки и сестерции. А после и културни тъй като позволявали движението върху повече континенти на хора и на идеи на художествени стилове и на моди на вести и на знания, на закони и на религии. Така римската цивилизация успяла да се разпростре и да пусне корени навсякъде по света, но и също, заедно с навигацията, т.е. с морските пътища. Да възприеме идеи, стилове на живот и продукти на други култури, създавайки многолико, мултиетническо и динамично общество, каквото едва сега сме в състояние да изградим отново. В този смисъл, Пътищата са били най-напред мускулите на римската цивилизация, после са станали нейната кръвоносна система и накрая нейната нервна система. Без тях и навигацията, първата глобализация в историята, извършена от римляните, нямаше да се осъществи. Може би щеше да се ограничи до крайбрежието, като финикийците, като егейските култури или гърците. Но нямаше да свърже десетки милиони хора с един и същ език, един и същ набор от закони. Един и същ начин на обличане, хранене и живеене. И днес ние нямаше да бъдем такива, каквито сме. Магистралите на древността. Но какво е било специалното на римските пътища? Това, което очудва най-много, е, че концепцията на римляните за тях е невероятно подобна на нашата. Доказателството е пред очите ни всеки ден. Ние не го забелязваме, но в града продължаваме да използваме римските пътища, за да отидем на работа в центъра за да заведем децата на училище, за да пазаруваме, а също и да излезем сред природата или в отпуск. Понякога асфалтът просто е покрил древната отсечка, направена от римските инженери, или минава успоредно до нея. Достатъчно е да споменем прочутите консулски пътища като Фламиния, Касия, Апия, Салария, Аурелия. Освен това, съществува и цяла мрежа от по-малки връзки между селищата, която и до днес не е променена. Това показва колко правилно са проектирали римляните. Техните нужди са били подобни на нашите, защото и светът им е бил подобен на нашия. Ако се вгледате в някой от консулските пътища като Апия, който е прав в продължение на километри, ще си дадете сметка, че римските инженери вече са били възприели модерната концепция за магистрала. А тя е артерия, която пресича територията по права линия, оставя в страни по-малките центрове и не се спира пред пречки като долини, планини, скали. Преодолява ги по ефектен начин, докато преди това съоръжението се е съобразявало с терена, заобикаляло е пресечените местности, следвало е хребетите и така нататък. Всъщност, когато римляните трябвало да построят важен за легионите и економиката път, те не се приспособявали към природата, а не я приспособявали към своите нужди. Събарили цели крайбрежни хребети, като отрязъка при Терачина, огромна част от скала Разрушена скирки по нареждане на Траян, за да може да премине оттам Апия. Прокопавали тунели, като галерията при Фурло в областта Марке по заповед на император Веспасиан, където и днес могат да се видят следите от римските скалпели. Изсичали пътища и ярки, направо върху скалистите склонове на планините като в Донъц в областта Валетда Аоста. Все в планините римляните строели пътища, които преминавали превали на почти 2500 метра над морска височина, като този при Гран Сан Бернардо, използвани после в продължение на векове за каруците преди появата на автомобилите. Виадукти, арки, мостове позволявали да се преминава относително бързо през долините и превалите, запазвайки наклон максимум от 8-9% само в изключителни случаи се стигало до 10-12%, поради това пътищата построени от римляните. Това никога не се изтъква достатъчно, са представлявали истинска революция, те обединили Европа с стабилна, устойчива мрежа, изобретение, което е останало дори в езиците. На латински язик пътят се наричал Вая Страта, т.е. път, заслан с плочки, откъдето на италиански има две думи – Вая и Страда, на английски думата е e на немски. Стра и тайните на римските пътища. Когато наблюдаваме Древен път в Рим или на някой археологически обект, се питаме как е възможно да е още непокътнат след почти 2000 години, докато нашите, без редовна поддръжка, се разбиват веднага. Питали са се това и през средновековието, когато продължавали да използват римски мостове и пътища, наричайки ги пътеки на гигантите. Или мостове и пътища на дявола. Тайната е в тяхната структура. Замислени са още от началото да издържат дълго. Двамата пътници с нашата сестерция могат да видят това със собствените си очи. Вече не вали. Но пътят не се е превърнал в блато и не се виждат локви. Водата не се е задържала. Вътрешната структура на пътя и е позволила да се оттече, като по нашите магистрали. Как е възможно, нашите познати сега преминават през място, където тече работа по поддръжката. Пътят е отворен, като при хирургическа операция и пътниците се спират с любопитство да видят неговата анатомия. Обобщено и схематично може да се каже, че когато се строи път, се изкопава голям ров, широк от 4 до 6 метра и дълбок до 2 метра. Прилича на дълъг канал, който пресича полето. После ровът се изпълва с три слоя камъни. На дъното се слагат големи и закръглени, отгоре пласт от обли речни камъни с средни размери. Най-накрая се нанася повърхностният слой от чакъл, смесен с глина, която не трябва да идва от местността, нещо, на което римляните особено държат. Употребата на вар, като се започне повече или по-малко от епохата, за която говорим, осигурява по-голяма якост. Това наслояване на камъни от по-големи и груби до по-фини, е истинската тайна на римските пътища. Дъждовната вода минава през тях като през филтър, който и пречи да се застоява. Но не се свършва с това. Накрая всичко се покрива от последен слой от големи камъни – плочи, разположени като плочките на черупката на костенурка. Те образуват на металото на пътя. На нас, които ги гледаме днес, ни се струва, че са тънки плоски плочи, наредени една срещу друга. Всъщност, те са много плътни, става въпрос за истински блокове камък, квадратни, подобни на големи кубове. Тежеста и масата им осигуряват стабилността на съоръжението. Разположени са така, че настилката изглежда малко издута, като гръб на магаре. Това позволява на дъждовната вода, която още не е отведена от поставените на слоеве камъни, да се оттича в страни, точно както става на нашите улици. В действителност, това описание на структурата на римски път представлява, така да се каже, идеалният случай. На практика римските инженери си имат работа с толкова различни геологически почви, че се налага всеки път да променят начина на строежа. И именно това голямо и сложно разнообразие от решения показва невероятната им компетентност. Когато условията го позволяват, пътищата имат широчина от около 4 метра, което дава възможност на две каруци да се разминат. Отстрани са разположени тротуарите, широки 3 метра, за да могат пешеходците свободно да се движат. Става ясно, че доста рисунки или филми правят грешка, когато показват хора, които вървят по средата на улицата. Много по-удобен е равният и издигнат тротуар, отколкото изпъкналата улица. Ако освен това, поискате от един модерен легионер, от така наречените реенактори, които се занимават с експериментална археология, като се обличат и живеят като войници и хора от миналото, да върви по покрита с плочки улица, каквито има в Рим. Остия или Помпей, много ще го затрудните. Защо? Военните му Гае с метални бутони ще се пързалят, все едно, че върви върху лед. От тук заключението, че при наличието на пътища, покрити с плочи, легионите вървели строени по тротуарите. Но това не е всичко. Има едни малки подробности, за които никога не се говори. Бордюрът на тротуарите е направен обикновено от дълги правоъгълни камъни, поставени в индианска нишка, както и при нашите. Но има една разлика – на равни интервали от по няколко метра стърчи малък стълб – гомбхус, като ограничителен камък. За какво може да служи? За да слезе човек от коня. Или за да се качи. В епоха, в която не съществуват още стремената, тези стълбове са равностойни на трамплин. Помагат и на този, който трябва да слезе от кола. Практичният дух на римляните се проявява и в други детайли. Любопитно е, например, че в равнината пътищата обикновено са леко издигнати, за да могат да бъдат разпознати под снега, а и да бъдат защитени от водата. В областта Венето те са повдигнати с 4 до 7 метра над нивото на полето и са построени върху насипи широки 36 метра. Освен това, тенденцията е да се строят по склоновете на хълмовете а не в най-низката част на долината, за да се избегне заливането им от реките, а и за да осигурят благоприятна позиция в случай на вражеско нападение. В планините пък върху настилката често се издълбават коловози, подобни на дълги каналчета, така че колелата да влизат в тях и колите да не могат да излязат от пътя и да паднат в долината. А вярно ли е, че по римските пътища не е имало дубки като поднешните. днешните? В действителност, качеството им не навсякъде е едно и също ако в Италия за всеки път има кюрейтър, инспектор, назначен да се грижи за неговата поддръжка с екип от охранители и наблюдатели, в провинциите нещата са различни. Там за доброто функциониране и състояние на пътищата се грижат местните общности по нареждане на проконсула, а те, вече задушени от данъците, не винаги го правят както трябва и още по-малко в кратки срокове. Следователно, на някои места, в империята дубките или техните антични еквиваленти са съществували и още как? Поредната прилика с днешната действителност, макар и по напълно различни причини. Друг мит, който трябва да бъде развенчан, е, че всички римски пътища са покрити с базалтови плочки в стила на древна Апия. Изобщо не е така. Всъщност срещате такова покритие само по главните артерии на градовете, не по второстепенните. Извън населените центрове павирането продължава само за малко и после изчезва, отстъпвайки място на финия чакъл. Причината е, че плочките са прекалено скъпи. Междуградският път притежава всички дренажни слоеве в дълбочина, но не е покрит с каменни плочи и се смята за Глария Страта път, покрит с чакъл. Нещо любопитно. Тези артерии били доста прашни, до такава степен, че много латински автори се оплаквали от тях. Цицерон говори открито за естуоса, ед полверолента, вая, едно, ад. Пето римско, 14, едно. Превръщали се в истински кошмар, в участъците с тунели, както свидетелства Сенека, когато описва своето преминаване на Црипта Неаполитана, тунела, който свързва Неапол с поцули, епист. Пето Римско 57, 1-2, това обаче, което е винаги на лице и което е от основно значение за пътниците, са милиардните камъни. Те представляват цилиндрични камъни, поставени, както подсказва името, на хиляда крачки, разстояние един от друг, т.е. на една римска миля, 1478,5 метра. Като направим сметка, една крачка от около метър и половина може да изглежда твърде голяма, само, че за римляните краят на крачката настъпва в момента, в който същият крак докосва земята за втори път, завършвайки цикъла на вървене. Следователно, в действителност става дума за двойна крачка, точно както удря крак в звод, когато марширува. Милиардните камъни са истинските спидометри на пътниците. Върху тях се издълбава броят на изминатите от града мили, а понякога и други данни, например колко остава до крайната цел или до някоя важна местност по край пътя, или пък имената на магистратите, които са се погрижили за ремонта на съоръженията и така нататък. За отправна точка на тази безкрайна пътна мрежа е Милиариум Ауреум, колона, покрита с позлатен бронз, поставена е от август в единия край на Римския форум и върху нея са гравирани разстоянията между Рим и най-важните градове на империята. Любопитно е, че част от концепцията, според която римският форум стои в центъра на консулските пътища, е останала и до днес. Ако минавате по улица Касия и се отдалечите от центъра на Рим, ще прочетете върху мраморните табели с името на улицата, че номерацията на къщите започва от Кампидолю 2, т.е. мястото, което някога е било сърцето на Рим, близо до форума. Едно, на жежен и прашен път – Лат. Бележка на преводача Стрелка нагоре. Две. На италиански. Капитолийският хълм. Бележка на преводача Стрелка нагоре. Когато Париж е бил по-малък от Помпей, вече не вали. Двамата мъже на коня се движат бавно по път, покрай който минава дълъг акведукт. Пресарките му могат да се видят над гробните камъни на Некропол, белег, че селището е наблизо. Гробищата са винаги малко извън града в края на пътя се появяват първите къщи. Скоро двамата се озовават сред шумната тълпа на главната улица в центъра. Но за какъв център става въпрос? Погледът ни попада на надпис на входа на гостилница. Заедно с цените е дадено и името на заведението и рисунка – при петела на Лотеция. Следователно се намираме в Лотеция Паризиорум в бъдещия Париж. Той е неразпознаваем. Представлява безлично селище с може би 8000-10 000, 000 жители по-малък е от Помпей, който е наброявал около 20 000 души. Площта, която заема е колкото на сегашния латински квартал в Париж. Поразява това, че бъдещата столица на Гренджер, Фронсес, едно, е голяма колкото общината Ветрала, две, и че е три пъти по-малка от градчето Бусто Арсицио, три, или Пинероло, четири, или че днес Бари има 20 пъти повече жители и море, както се казва. Но така е в римската епоха. Сега минаваме по Сърдо Максимус, главната улица, разположена в посока север-юг, която французите ще нарекат Рюдио Сен- Жак, пренебрегвайки истинския и происход. Къщите са ниски и имат най-много два етажа. Любопитно е да се потърсят и да се разпознаят в римския град белезите на бъдещата модерна столица. Има много изненади. Преди всичко сега градът не е столица, а само едно от градчетата на провинцията. Столицата Елион. Лугдунум, много по-голям град, може би най-големият на запад от Алпите. Париж ще получи сегашното си наименование едва към края на римската епоха и ще стане столица след 4 века, в 508 г. при франките, които ще дадат своето име и на цялата държава – Франция. Въпреки, че тези варвари са поставили началото на първата династия крале, чудно е, че французите, от край време горди, са своя галски происход – до такава степен, че определят всякаква римска находка на тяхната територия, като Гало-Римска, са запазили името на един германски народ нашественик. Продължаваме нашата разходка из града. Минаваме на кон близо до едно бистро на Лотеция, всъщност това е попина, барче таверна, каквито могат да се видят навсякъде из империята. Долавяме пътюм разговор между няколко прави мъже с керамични чаши с бяло вино в ръце, популярното бланк, което се поръчва днес на бара. Преди малко Гелиан, глашатаят на търга, продаваше момиче с не много добра репутация, една от публичния дом. Тъй като офертите бяха доста ниски, той се стараеше да убеди всички, че момичето е девствено и взе да го притиска към себе си, докато то, за да се включи в играта, се правеше, че се дърпа. И той го целу на един, два, три, четири пъти. Искате ли да знаете какво спечели от тези целувки? Този, който преди това предлагаше 600 сестерци, си промени намерението. Приятелите му избухват в смях. Не знаем дали историята му е вярна или просто цитира известна шега от епиграмите на Марциал и я представя за своя. Наблюдаваме другите клиенти. Лицата са на келти и на търговци, слезли от корабите на брега на Сена. На практика тук ситуацията много напомня тази в Лондон. Париж също е изобретен от римляните. В тази област първоначално живеело племето, вероятно номадско Паризии, принадлежащо към Галите Сенони. По време на кампанията за превземане на различните региони на Галия през 52 г. Перехере легионерите на Юлии Цезар победили войствените паризии и цялата област на бъдещата френска столица паднала в ръцете на римляните. Няколко десетилетия след това бил основан град, наречен Лотетия Парисиорум, лотеция на паризиите. Реката позволявала да се доставят необходимите стоки и да се превозват войниците. А по средата на Сена имало два острова, които улеснявали преминаването и, и които сигурно много напомняли на римляните за остров Тиберина в Рим. Така бил създаден Париж от римляните. От части на Левия, бряг на Сена, на Ривгош и от части на главния остров, бъдещия Илдиласите. Сега, по времето на Траян, въпреки, че е малък, Париж има всички типични белези на римски град. Удивително е, като си помисли човек, че там, където се намира форумът, ще се издигнат дворците на днешната улица Суфло и че при двете термина Отеция ще се тълпят туристи, току-що слезли от метрото между булевардите Сен-Мишел и Сен-Жермен. Или ще се възхищават на великолепните сгради на колеж Дю Франс. А какво има в римската епоха на мястото на катедралата Нотр-Дам, можем да го видим с очите си за кратко време прекосихме целия град и пристигнахме на бреговете на Сена при бъдещия Птипон. На това място, всеки в съвременната епоха се радва на романтичния изглед към парижките мостове, към Булкоинистес, книжарите антиквари по край Сена и в дъното към внушителните очертания на катедралата. А в римската епоха никакви букинисти, само стоки, търговци и роби, заети да разтоварват корабите, закрепени за малките дървени кейове, забити в калните брегове на Сена. Никакви батеукс, муцхес, стористи. Пет. Виждат се само плавателни съдове, пълни с бъчви вино, амфори и дори роби за продан, пленени отвъд границите. И преди всичко никаква Нотр-Дам. Ще бъде построена след повече от хиляда години. На нейното място сега има внушителен храм, посветен на Юпитер, с колонади и фризове от позлатен бронз. Този остров, в някакъв смисъл, е Капитолийският хълм на Париж. След храма на Юпитер тук ще бъдат издигнати християнска базилика, после Романска църква и най-накрая голямата катедрала. Сакралността на мястото, пожелана от римляните, се предава като штафета през вековете, докато се стигне до архитектурната приказка на Нотр-Дам. Обаче никой днес не си дава сметка за това. Всичко изглежда така различно в римската епоха. Или може би не. Романтичното очарование на Париж вече съществува, двама влюбени, тя руса и пишна, той висок и с келтски външен вид, са се облегнали на парапета на моста, който пресича сена и страстно се целуват. Това е античната версия на прочутата целувка на Роберт Дуано, 6, на която днес човек може да се възхити на много паришки постери и картички. Продължаваме нататък. Двамата мъже, господарят и робът, трябва да стигнат до крайния етап на своето пътуване, за да организират друга сделка с вино. Те са се отправили към областта, която произвежда едно от най-реномираните вина в северната част на империята. То се приготвя по бреговете на река Мозел. 1. Френското величие от Фере. Бележка на преводача стрелка нагоре. 2. Малко градче в централна Италия, близо до Витърбо. Бележка на преводача стрелка нагоре. 3. Малък град близо до Милано. Бележка на преводача стрелка нагоре. 4. Малко градче близо до Торино. Бележка на преводача стрелка нагоре. 5. Екскурзионни корабчета по Сена от Фере. Бележка на преводача стрелка нагоре. 6. Известен френски фотограф. 1912-1994. Бележка на преводача стрелка нагоре. 3. Производството на нектара на боговете. Виното на Севера. След няколко дни път и дъжд пристигаме в августа Треверорум, съвременния Трир, по настоящен приятен немски град на границата с Люксембург. Той и до днес ни изненадва. Никой не очаква да намери толкова много римски следи в Северна Европа. Целият е осеян с терми, мостове, амфитеатри, циркове за надбягване с колесници. Има и огромна базилика, където е седял император Константин. Трябва да е изненадвал и този, който пътувайки с дни през планини, гори и езера, изведнъж се е озовавал пред голям град, богат и римски, толкова на север, в територии с много студен климат. Но има и друг паметник, който не сме срещнали още и който ще се запази дори по-дълго и по-добре от селището и неговите постройки, стигайки непокътнат до нас. Това е винарството. Двамата пристигат в късния следобед, съсипани от пътуването. Оставят конете в обор, като плащат пренощуването, на животните с няколко монети, между които е и нашата сестерция. Така тя преминава в други ръце. Няма да видим повече двамата мъже, те ще се изгубят в ежедневната история на империята. Сестерцията пък ще остане за кратко в новия собственик. В същия обор на следващия ден влиза много добре облечен млад човек. Оставил е за малко коня си, за да хапне набързо в града. Конят е прекрасен, мощен и бърз, еквивалентът на спортна кола затова го е паркирал в сигурен и охраняем гараж. Когато се е върнал, е платил с един денари и е получил като ресто няколко сестерци, сред които и нашата. Конят, прекрасната изработка на дрехите и денариите разкриват, че младежът е от висшите слоеве на обществото. Всъщност, той е син на собственик на лузя и се е отправил точно към семейното земеделско стопанство. За нас това е истински късмет. Сега ни очаква виното на музел. За час конят ни отвежда в Лозарския център. Пътят върви по край река Мозел. Тя тече величествено между хълмовете и гористите планини, извивайки се в широки меандри. Прилича на гигантска заспала змия. Гледката е красива от тези, които отморяват духа. Но най-много впечатляват ширналите се лозя, които, докъдето стига погледът, покриват облите склонове и се спускат почти до самата река. Днес все още е така, и ако сега ние можем да вкусим реномирани вина, идващи от тази област, дължим го именно на римляните, които са се умели да оценят потенциала на тези хълмове и са дали невероятен тласък на производството на вино. Политиката им спрямо тази напитка е наистина любопитна. В продължение на няколко века те са имали абсолютен монопол. Виното се харесвало преди всичко на келтските народи от Севера, те вече го познавали благодарение на етруските които навлизали в римската орбита след завоеванията, започнати от Юлий Цезар. Харесвало се до толкова, че търговците на роби купували мъже и жени срещу амфори с вино. Самите варвари пленявали други варвари от близките области, за да ги продават на търговците. Напитката следвала легионите като вярно куче и пристигала навсякъде, където възниквали нови селища. Тя била едно от необходимите горива в ежедневието. Виното тогава, както и днес, било много търсено и колонистите, и покорените народи високо ценели нектара на боговете. Можете да си представите товарите от амфори, които тръгвали от Италия към севера на борда на корабите. На кейовете на пристанищата се виждали колони от амфори, строени като войници, готови да поемат по пътя си. Най-хубавите от тях – тези, които са изложени в музеите. Моделите Дресел 1 и 2, съвършено изваяни и с удължено гърло, са точно от този период на завоевания и експанзия. Когато ги гледаш, все едно виждаш фотография на епохата. Може да се твърди със сигурност, че са произведени няколко десетилетия преди раждането на Христос, че са били изработвани единствено в работилниците на кампания и са били пълни с вино от лозята, които се простирали горе-долу от южната част на Лациум до Неапол. С тези амфори се изнасяло и прочутото вино Фалерном, толкова възпявано от древните автори. Амфорите стигали навсякъде по Средиземноморието, преди всичко в областите на Галия. Не всички обаче пристигали където трябва. Голяма част от останките на претърпелите корабокрушение кораби на дъното на Средиземно море в северо-западната му част са точно от този период на историята, колонизацията на севера. Римските администратори били наясно с печалбите от този бизнес. Затова забранили с закон отглеждането на грозде в новите територии, принуждавайки местното население да използва скъпия внос. Впоследствие, с разрастването на империята, започнала политика на отстъпки, но за дълъг период от време единствените, на които било разрешено да отглеждат лозя, били войниците от легионите. Тяхното присъствие покрай границите, лимитес, довело до делокализация на производството, още повече, че самите те били големи консуматори. С лозарство нерядко се занимавали ветераните, които получавали в тези гранични области терени за обработка, като награда за военната си служба. Накрая производството било разрешено и на частни лица, и се създали големи обработваеми площи, като тези, които разглеждаме сега. Лозята покриват всеки метър по склоновете на хълмовете върху двата бряга на реката. Но как успяват да правят вино толкова на север в империята? И каква е производствената им технология? Местността около град Трир е уникална и защото разкопките и археологическите находки са позволили да се възстановят етапите и процесите на производството, което крие много изненади. Как римляните произвеждат нектара на боговете? Младежът непрекъснато среща и задминават дървени каруци с четири колела, теглени от волове и натоварени с грозде. Много са стопанствата, които произвеждат вино в тази област. Сега е периодът на гроздобера, по край редиците лози се виждат много роби с кошове на гърбовете, пълни с чепки. Тези лозя ще бъдат възпети след няколко поколения от поета Деци Магн Авзони. Интересно е, че редовете на насъжденията са много различни от нашите. Филизите не се разпростират на десетки метри по телове. Всъщност, редовете са съставени от много дравчета – които слизат в индианска нишка по склона и имат любопитна форма. Филизите са навити, изгънати, така че да образуват цифрата 8, висока колкото човек. Това е гениално разрешение. По този начин на ограничено пространство се нагъват около себе си твърде дълги разклонения. Чепките зреят от двете страни на осмицата, като някои са красиво обрамчени от двата пръстена, които я съставляват. Синът на собственика стига до голяма дървена порта конят му нетърпеливо рие пръста. Още отдалече са видели хубавия бял жребец, белег за богатството на семейството. Един роб веднага отваря портата и поздравява почтително. Младежът не отговаря на поздрава му, а продължава в галоп по нанагорнището до ниска сграда, където се извършва мачкането на гроздето. При неговото пристигане група роби, които се движат в индианска нишка, се спират, поставят кошовете на земята и навеждат глави в знак на уважение. Те са потни и полуголи, кожата им е лепкава от смолата и стекла от отрязаните чепки. Младежът строго им нарежда да не се спират, после влиза в сградата, изблъсквайки грубо застаналия на входа роб. Вътрешността на сградата се състои само от просторна зала. Можем да я сравним с промишлен хангар. Робите един след друг изсипват тежките кошове в голяма вана. През тези дни ще донесат тонове грозде и без прекъсване ще ги изсипват в нея. Други роби, Цълцаторес тъпчат зърната. Те са абсолютно голи и потни. Работата е убийствена. Налага се да маршируват с часове, да мачкат до безкрайност гроздето сред рояци оси, които жилят, и надзиратели, които крещят. За да облегчат труда си, пеят песни от родните си страни, а за да не губят равновесие, се подпират на странни бастуни, подобни на патерици. Без да спират работата си, разбира се, всичко се случва пред бдителния поглед на две божества, изрисувани на стените и много почитани по тези места – Соцелус, с галски происход, покровител на производителите на вино от Мозел, често представен с чепки, бъчви и преси за грозде. И бак – със средиземноморски происход, който закриля пиячите на вино. Гроздовият сок Излиза изобилно от няколко отвора с форма на лъвска, уста, и се излива във вана с по-малки размери, поставена по-ниско. Кошници, изплетени от пръчки, поемат течността и служат за филтър, като задържат люспи и умрели оси. Тези насекоми, привлечени от захарта на гроздето, са действително навсякъде. И са истинско изтезание за робите. Сокът, който преминава през кошниците, изпълва полека-лека по-малка вана. Оттам внимателно се изчерпва на равни интервали и се прелива в малки амфори. Като в някаква безкрайна поточна линия, други роби пъхат пръти в дръжките на амфорите и ги носят в двора на стопанството. Там изсипват гроздовия сок в големи керамични делви, които се показват от земята. Тези делви, наречени долия, имат размерите на пералня. В тях сокът ще озрее и ще ферментира. Долиум е римският съд за отлежаване на виното. Но галите са изобретили друг, альтернативен и много ефикасен. Бъчвата. Римляните веднага го възприемат и за кратко време го разпространяват в много области на империята. Бъчвата ще продължи да се използва през вековете, тъчак до наши дни. Тук се използват и двата съда. Други роби изсипват гроздовия сок в големи бъчви, поставени в редица. Тези стопанства, както всички в империята, прилагат много модерни подходи за оптимизиране на продуктивността. Трябва да се получи максимална печалба, като се изтиска до край нейния източник. С други думи, гроздето. На практика, след първото тъпчене с крака смачканото зърно, може да даде още много сок. И това римляните го знаят много добре. Но как да се направи? С една гигантска преса, Турцулум. В центъра на сградата е поставена огромна лешникотрошачка. Тя представлява грамадна града, дълга 12 метра, направена от един единствен дъбов ствол. И сега ще видим как действа. Няколко роби завършват приготовленията. Месестата част и люспите, т.е. джибрите, останали след мачкането, са киснали няколко дни. Това ги прави по-меки, водни и следователно по-лесни за изтискване. Всичко после е било събрано и поставено под градата в нещо като дървена вана с много отвори точно в средата. Голямата града ще служи като лост, притискайки месестата част и люспите. На пръв поглед, самата тежест на това огромно дърво е в състояние хубаво да ги изтиска. Но това не е достатъчно. Римляните са успели да придадат на Турцулум, невиждана в цялата античност, сила с гениално решение. От едната страна градата е закрепена за стената а от другата има огромен дървен винт, който слиза до земята и е закрепен към внушителен каменен блок, тежащ един тон. Въртенето на този винт приближава дървото към каменния блок, като той притиска с изключително голяма сила джибрите. Когато всичко е готово, се дава знак и двама снажни роби се приближават към дървените лостове, пъхнати в винта, така че да образуват кръст и започват бавно да ги въртят. Цялата структура силно скърца. При всяко завъртане, винтът навлиза вътре в голямата греда, която постепенно слиза и се превръща в безмилостна преса. Тя стрива месестата част и люспите и ги изтисква до последната капка. Дървото стене впечатляващо и всички присъстващи могат да видят течността, която блика от отворите на дървената вана, стичайки се в друга вана, която я събира. Този последен сок ще отиде в долия и в бъчвите както онзи от първото изцеждане. Синът на собственика гледа с удовлетворение захарния петрол, който неспирно се стича от Турцулум. Той няма как да знае, но това изобретение, пресата за грозде, ще остане непроменено до 19 век, когато винтът ще бъде от желязо, сега се използват хидравлични преси. На този етап, какво ще се случи с гроздовия сок? Ще бъде оставен десетина дни да ферментира. Ширата ще започне буквално да ври после ще се запечатат големите делви с керамични капаци и ще започне зреенето, което ще трае месеци или години. В античността всъщност ново вино не съществува, цени се повече от лежалото, което да е поне на няколко години, а понякога дори на 40. Естествено, това е на теория. Практиката я създават собствениците на лозарските стопанства, които на всяка цена трябва да продадат виното си колкото се може по-рано, за да имат печалба, Даже и още след година. Тук и мидва на помощ римската система за дистрибуция, която е твърде бавна. От прибирането на стоката в складовете и пренасенето и на етапи по пътища и кораби, които заради опасните бури не могат да прекосяват моретата в продължение на половин година, минават месеци или години преди амфората да бъде отворена и виното да бъде сипано в чашите. След пресата това, което остава от последното изтискване, е органична смес, която не се хвърля. Изсушена и направена на питчици, тя ще бъде използвана за подпалки в къщите и кухните. Нищо не се разхищава. Истинско екологично рециклиране. Излизаме от сградата на Турцулум, наречена Турцулариум, и пред нас отново се простира панорамата на лозята. Какви са сортовете, които римляните отглеждат тук, при река Мозел? Археолозите са проучили въпроса, като са анализирали семената грозде, открити при разкопките. Разбрало се е, че става дума за нещо средно между диви и култивирани сортове, селекционирани така че да могат да издържат на климатичните условия в Северна Европа. Вероятно пътят на разпространението е вървял успоредно на река Рона, минавайки през земеделските стопанства, разположени в областта на Лион. Оттам сортовете са мигрирали на север, достигайки до тази зона. На бреговете на Мозел се произвежда бяло вино, но има нещо любопитно. Тук там настъпваме костилки от череши. Какво правят те в стопанство, в което се отглежда грозде? Археолозите също са намерили костилки от череши, както и капини и плодчета на бъз. Те се добавят, за да боядисат виното в червено. И това не се е смятало за фалшификация. Така както не се е смятало за фалшификация, добавянето на мед с цел захарите, ферментирайки, да увеличат градусите. Това има две предимства за римляните. От една страна, виното се харесва повече, защото е по-силно и повече опиянява, от друга, качеството му не се влушава по време на дългото транспортиране в най-отдалечените области на империята. Високият алкохолен градус спира действието на микроорганизмите и виното не се разваля. Това обаче, което изобщо не се е харесвало, е опушването на виното, типично за Нарбонска галия. При тази технология то остарява по-бързо, но има неприятен привкус на пушек, както отбелязва Марциал. Нека си го кажем, през онази епоха вината са много по-различни от нашите. Често имат консистенция на меласа, през зимата се разреждат с вряща вода, през лятото – следена. Да не говорим за подправките, които се добавят. Освен това, фактът, че се пресоват зърната, без да се отделят от чепката, т.е. от клончетата, на които са закачени, прави вкуса на напитката твърде горчив. Затова често виното се оставя да престои в големи оловни контейнери, като дори се добавят оловни парчета или прах, за да го подсладят. Естествено, римляните не познавали вредите, причинявани от този метал. Отравенето с олово, сатурнизмат, предизвиква анемия, жълтеница, конвулсии, мозъчен оток и после смърт. Във връзка с това трябва да се отвори малка скова често се говори, че причината за падането на Римската империя е отравяне с оловото, от което се правили тръбите за питейна вода в градовете. В действителност, това е колкото разпространена, толкова и невярна теза. Не трябва да се изключва, че оловото е взело жертви, както впрочем се случва и днес. Но то не е било поглъщано в толкова големи количества и повсеместно, че да отслаби и покоси цяла една империя от управляващата класа, преминавайки през войската и стигайки най-накрая до народа. Дори тежки епидемии като ужасната чума, убили и императори като Марка Врели не са довели до такива последствия. Въпреки всичко, виното се харесва. И то много, ако се съди по пълните с бъчви лодки, които плават нагоре и надолу по река Мозел пред очите ни. По пътищата също се разминават каруци, натоварени с бъчви. Виното от областта на Мозел се изнася в цялата империя въобще тази зона е истинско елдорадо на божествената напитка, което обогатява толкова много фамилии. Интересно е, че археолозите са открили много стомни купи, използвани на пировете в областта на музел. Те са изработени от тъмна керамика, много ценена, със светли декорации и красноречиви надписи. Става въпрос за наздравици, които се произнасят на банкетите, гравирани върху купите, сякаш са гласовете на пируващите, превърнати в фусили. Те са били посветени на чествания на любимата, на живота или на домакина, за да не разрежда виното с прекалено много вода. Но как да го обвинява човек, след като то често е силно като концентрат? Една от тези фрази е стигнала до наши дни. Когато германец вдига чашата и казва просит, в действителност той говори на латински. Който и да е римлянин от епохата, която изследваме, би го разбрал веднага. Просит означава всъщност да ти е полезно, т.е. на здраве. В това пожелание, в този жест се крие цял един свят. Светът на виното в римската епоха. Когато мъртвите ви говорят, Спун Ривър, едно, на империята, младежът на кон се връща в Трир. И тук като навсякъде пътищата, които водят към подстъпите на града, в случая голям център на севера, са превърнати в алеи между гробове. Това е истински град на мъртвите. Както отляво, така и отдясно от тревата изникват надгробни камъни, саркофази, паметници, мавзолеи. Навсякъде се четат имена, виждат се бюстове и статуи, които ви наблюдават строго. Сякаш присъствате на парад на войска от мъртъвци. И нашият поглед неизбежно пада върху надписите. Те са ценен източник на информация. Така откриваме, че римляните не живеят дълго. Повечето паметници са на хора, които днес бихме определили като млади. Има много юноши, още повече деца. Много са изрелите хора, починали още преди да побелеят. Статистиката е безмилостна. В Римската империя мъжете живеят средно 41 години, жените 29. Краткостта на живота е следствие преди всичко на високата детска смъртност. Голямата разлика в продължителността на живота на мъжете и жените се е дължала на факта, че жените започвали да раждат още в най-млада възраст понякога преди да навършат 14 години, и често умирали по време или веднага след раждането. Все пак трябва да се уточни, че става въпрос за осреднени данни. То е както когато кажат, че всички изяждат по половин пиле в неделя, а после се разбира, че богатият изяжда едно цяло, а бедният нито едно. Но статистиката, както вече е отбелязал с чувство за хумор, поетът Трилуса, две, раздава и на двамата по половин пиле. По същия начин, не всеки римлянин пада бездиханен, когато навърши 41. Това е статистическа възраст. Някои живеят дълго, но са малко. Тези данни ни говорят всъщност, че по улиците в Римската империя изобилстват децата, а старите хора се срещат рядко. Същото се случва днес в Близкия изток или в страните от Третия свят. Съществуват обаче и изключения. В римско гробище на бедни хора, открито във Ватикана, ми се случи да видя надпис, изчукан върху камъка в чест на починалия на име Баскант, умрял на 90 години. Тоест, той е живял двойно и повече от средния римлянин. В онази епоха трябва да са го смятали за безсмъртен. Това, което поразява, е, че чрез надписите върху надгробните паметници римляните се стремят да осъществят диалог с живите. Докато върху нашите гробове в съвременната епоха четем, почти винаги обращение към мъртвия, при римляните е обратното. Погребаният е този, който споделя с нас нещо. Самото разположение на гробищата поражда подобно желание за общуване. Некрополите, за разлика от днес, не са оградени и отделени от света на живите, а са част от него. Гробовете са струпани покрай най-използваните пътища за влизане в градовете. Следователно е естествено да се осъществи диалог между мъртвите и живите и той няма да бъде между починалия и неговите роднини, а между починалия и хората, които минават по край гроба му. В някакъв смисъл мъртвите са като тези възрастни хора с благ нрав, които срещате по малките улички, седнали пред входовете на къщите си. Ако минете близо до тях, със сигурност ще ви кажат нещо. Освен това, римляните имат и друго основание да хуманизират гробовете. Те вярват, че след смъртта душата на починалия броди около своя гроб – тъй като не съществува отвъден свят, рай, ад или чистилище. В крайен случай има само сив свят, ад, където душите, студени и бледи, блуждаят без памет в полумрак, както пише в шесто римско книга на Енеида, която разказва за слизането на Еней в света на мъртвите. Елисейските полета били само за малцина заслужили и извършители на велики дела, които ще ли да имат щастието да срещнат достойните хора от миналото, герои и други подобни. Следователно епитафиите често дават сведения и за характера на починалия. Понякога той е романтичен, понякога саркастичен, понякога надарен с чувство за хумор, който преодолява вековете и разсмива и нас. Ето някои от епитафиите, които са открити от археолозите на различни места в империята, много от които са събрани от Лидия Сторони Мадзолани. Възхвала на живота. Бани, вино и Венера разрушават телата ни. Но баните, виното и Венера правят живота. Гробът на човек, който е работил много. Тук лежа аз, лемис. Само смъртта ме освободи от работата. Тъй или иначе от нея не може да се избяга. Хей, ти миновачо, ела. Почини си малко. Клатиш глава, не искаш, но все някога ще трябва да се върнеш тук. Ето тук твоето убежище дошъл съм в него без желание, но по необходимост. Страннико, страннико, това, което си, бях и аз. Това, което съм сега, ще бъдеш и ти. Вие, които сте още живи, възползвайте се от живота. Тук са костите на Прима Помпея. Съдбата обещава много на мнозина, но никога не спазва обещанията си. Живей ден за ден, час за час, тъй като нищо не ни принадлежи. До 18 години живях колкото можех по-добре, харесван от баща си и от всичките приятели. Шегувай се, забавлявай се, това те съветвам. Тук цари вечен мраз. Ти, който ще прочетеш това, живей здрав и нека да обичаш и да е споделена любовта ти, докато дойде твоят час. Всичко най-добро на добрите хора. Вън от играта съм. Избягах, вън съм. Надежда, късмет, поздравявам ви. Нямам вече какво да деля с вас. Вземете на подбив някой друг. Смъртта има своите предимства. Сега костите ми, това, което остава от един човек, почиват в мир. Не ме плаши мисълта, че няма да има какво да ям и съм защитен от подагра. Нито ще ми се случи вече да съм гарант на заем. Ползвам се за от безплатен подслон. Опит да се разбере смисълът на живота и смъртта. Ние не бяхме нищо и бяхме смъртни. Ти, който четеш, размисли. От нищото се сгромолясваме отново в нищото какво сме ние, за какво говорим, какво в крайна сметка е нашето съществуване. Преди миг човекът живееше заедно с нас, сега вече го няма. Остава само един камък, едно име и никаква следа. Е, така какво е животът? Не си струва да се мъчиш да го разбереш. Животът е хубаво нещо, животът е лошо нещо. Смъртта не е нито едното, нито другото. Размисли и кажи кое от двете ти е по-изгодно. Да си отидеш с ведрост. След като прекарах достойна старост, на от годините, бях извикан при боговете. Деца, за какво плачете? Отнесеме слънцето. Изчезнали внезапно. На Гайтадии, север на 35 години, грабнат от разбойници. На филомен и евтихия, които заедно си легнаха да спят здрави, и бяха намерени бездиханни, единият в прегръдките на другия. Смърт при раждане. Причина за смъртта ми беше раждането и извършената жестокост. Но ти престани да плачеш, мой обичан съпруже, и запази любовта си за нашия син. Тъй като моят дух е вече сред звездите на небето. Ростецея Матрона живя 25 години. Лошото здравеопазване преди 2000 години. Тук почива Ефезия, добра майка, добра съпруга. Умря от злокачествена треска, която и предизвикаха лекарите и опроверга техните очаквания за това престъпление, има само една отеха. Фактът, че умря толкова мила жена, мисля, че се случи, защото изглежда по-подходяща за компания на боговете. Смъртта на един кентавър, аз, Флор, лежа тук, момче кочияш. Пожелах да карам бързо и бързо пропаднах в царството на сенките. Стига вече. Бях оплаквана достатъчно, хубаво е, че скръпта има край, след като веднъж умрем, риданията не помагат. Необикновена с чувството си за хумор е епитафията на актьор, който бил играл много пъти тази роля да умира. Думите му го правят много симпатичен и изпитваме желание, неосъществимо, да се запознаем с него. Тук е погребан Либурн, изкусен в рецитацията, който живя горе-долу 100 години. Умирах много пъти, но така никога. На вас там горе ви пожелавам добро здраве. Нещо, което изненадва върху надгробните камъни на римляните, е продължителността на живота на погребания. Оточнена е по почти кошмарен начин и в някои случаи, освен годините, месеците, дните, са написани дори часовете. Сякаш са искали да отброят всяка капка изживян живот. Калист живя 16 години, 3 месеца, 6 часа. Трябваше да се омъжи на 15 октомври. Умря на 11. Откриват се и много любопитни неща на някои гробове е добавено предупреждение към невъзпитания пътник да не ходи тук по нужда, като покойникът се обръща към него с думата Цацатур, Дрислю. Луци и Цецили, бивш роб на Гай Луци и Флор, живя 16 години и 7 месеца, който Ака или пишка върху този гроб да му се разгневят боговете, небесни и подземни. Всъщност, точно защото са малко посещавани места и с много паметници, зад които да се скрие човек, гробищата често служат на пътниците за туалетни. И не само за това, лесно е да срещнат тук и проститутки, които упражняват занаята си. Причината е проста. Точно както се случва и днес, това са пътища в покрайнините, посещавани преди всичко от тръгнали по работа мъже, които лесно могат да се осамотят между гробовете. Едно. Антологията Спун Ривър е сборник от малки стихотворения в свободна форма от Едгар Ли Мастърс. Първото стихотворение е въведение, всяко следващо е епитафия на мъртъв гражданин, който разказва за себе си. Бележка на преводача Стрелка нагоре. 2. Трилуса е анаграма от презимето на Карло Алберто Салустри, италиански поет от първата половина на 20 век. Бележка на преводача Стрелка нагоре. 3. Лидия Сторонима Золани, Ейцура ди Истризиони Фюнарери и Романе, Ризоли, Милано, 2005. Бележка на автора Стрелка нагоре Небостъргачи за мъртвите, за богатите мъртъвци в гробищата опознаваме пряко хората, които са живели в миналото хора обикновени, разбира се, но също и преди всичко от семейства, които имат повече възможности. Можем да си дадем сметка за това, като продължим да се разхождаме из некропола на Трир. Тук се издигат и внушителни гробници, които се извисяват като небостъргачи някои приличат на квадратни кули, които завършват с остър връх и са високи до 23 метра, и гел, община в Трир. Като живи богатите са имали по-големи и по-хубави къщи. Същото се случва и след смъртта. Днес можем да се възхитим на тези гробници в археологическия музей на Трир, археинист Хесландес Мусеум. Много от тях са от трети век, но с основание можем да си представим, че и през втори век са съществували подобни. Понякога са истински шедьоври, с много изваяни сцени, които представят починалите като живи, заети с ежедневната си работа. Занимания, които никога не са избрани случайно, стават дума за сцени, символизиращи социалното им положение. Най-очудващ е да се разкаже как семейството е забогатяло, като понякога са изобразени по малко просташки начин цели купчини монети. Вижда се родоначалникът, седнал на маса с клиентите, и слугите, които носят пълни с монети турби и ги изсипват пред него. Починалият записва внимателно всичките си печалби в голяма счетоводна книга. Понякога на една от страните на гробницата е изобразена съпругата, седнала на плетен от пръчки стол с висока облегалка, абсолютно същия като нашите, докато рубините я решат внимателно. Другаде се виждат децата, на които учител преподава езици и други дисциплини, всички богати знаели латински и гръцки, освен местния език. Всички тези сцени са изрисувани с цветове в стил наив синьо-червено, жълто-зелено и може да се види всеки детайл. Не липсва, разбира се, планината от изваени амфори, които често служат за покривало на надгробния паметник. Подредени са една върху друга, като портокалите на пазара. Така е забогатял починалият с търговия с вино. Забелязваме също необикновен детайл. Всички амфори са облечени в преплетена слама от която се показват само гърлата и дръжките им. Очевидно това е начин да се избегне счупването им по време на транспортирането. Но ние не можем да не си помислим за нашите шишета вино. Те са предпазени по същия начин. Може би на масата, без да си даваме сметка, сме имали пред очите си много древен обичай, който е достигнал до нас от времето на римляните. Истинска археологическа находка. Да убиеш баща си, една друга гробница покрай пътя, е наистина зрелищна. Има формата на римски плавателен съд, който пори водата и на чийто нос има два иллюминатора. Отпред, както при викингите, се издига главата на дракон. Отзад, върху накъдрената кърма, се подава глава на мечка. Забелязват се и много гребци и в центъра на плавателния съд пет огромни бъчви. Починалият е седнал в лодката и сочи с ръка към тях, сякаш иска да каже Вижте колко вино успях да продам. Представете си колко съм забогатял. Никой днес не би позволил да го изобразят така на гроба му, но в епоха, в която единствените неща от значение са били парите и социалното положение, този избор е нормален. Така че можете да си представите какви мисли минават през главата на момчето на коня. В толкова конкурентно общество, което се интересува единствено от банковата сметка, Синовете на богатите са в неизгодно положение. Докато бащата е жив, те са под неговата закрила, но и в неговата власт и не могат нито да управляват, нито дори да разполагат със собствени средства. Нещо естествено, ако са още млади. Ситуацията обаче става деликатна и смущаваща, ако дълголетният баща продължава да държи юздите на имуществото, а синовете започват да побеляват. Докато бащата е жив, положението ще остане непроменено. Следователно няма защо да се изненадваме, когато разберем, че някои синове са се опитвали да убият бащите си. Понякога причината са дълговете. Да убиеш баща си, заплащайки на наемен убиец или с отрова, означава най-сетне да отвориш съндъка с семейните ценности и да се разплатиш с кредиторите си. С тези мотиви Мацедон, мъж, живял по времето на Веспасиан, оправдал убийството на баща си. Това престъпление предизвикало голям скандал и сенатът гласувал закон с консултум мацедоняном», който забранявал на когото и да било да дава заем на хора, все още зависими от бащите си. Какво очаквало син? Убил баща си? Ужасно наказание. Виновникът бил затварян в чувал с змия Петел, маймуна и куче. Всичките живи. След това, отворът се зашивал и чувалът бил хвърлен в реката. Това наказание, било прилагано изключително често в Рим. Има сведения за изпълнението му от времето на Константин и Клавдий, който според Сенека, зашил в чувала за няколко години повече от целбийци от всички свои предшественици. Леденото вино. Сега младежът влиза в града. Той не го знае, но в бъдеще мястото, където се намира, ще бъде фотографирано от хиляди туристи, дошли от всички краища на света, за да се възхищават на римските останки в Трир. Може би в този град са били направени най-впечатляващите находки, които могат да се срещнат толкова на север в Европа. Специално внимание заслужава входната порта. Нарича се Порта Нигра, т.е. Черната порта. Съставена е от две кули, съответно на 3 и 4 етажа, с безкрайно много колонади и отвори. Вълнуващо е днес да минеш под нея и да си представиш колко римляни са правили това през вековете. Но не и нашият конник внушителната порта ще бъде построена няколко поколения след неговото. Тя е толкова огромна, че през средновековието ще бъде трансформирана в долната си част в църква, а в горната – в манастир. После оттам ще мине Наполеон и ще премахне всички покривни и архитектурни елементи, свързани с религията, за да се вижда римската порта ни игра такава, каквато е и днес. Изглежда странно как някои места се вписват не един път в сюжета на историята. В Трир ще се роди Свети Амброзии, чийто баща е бил префект на Преториума. И на няколко десетки метра от Порта Нигра, но много векове по-късно, ще се роди Карл Маркс. Неговата къща, днес тя все още може да се види, е една от многото покрай пътя, който започва от голямата порта. Сега улицата е осеяна с магазини, ресторанти и сладкарници за сладолет. А в римската епоха пътят съществува още по времето на Траян. И ние преминаваме по него на кон. Струва ни се, че виждаме същите неща дюкиани, магазини и заведения, в които може да се яде и да се пие. Нищо не се променя с минаването на времето. Нашият младеж слиза пред една попина едно. След като връзва коня, сяда на една от масите, поставени на тротуара. По това време вече има маси навън и поръчва: Вино, разбира се, нека да е ледено добавя днес ние бихме му сервирали бутилка бяло вино от хладилника. А по времето на римляните какво са правили? Сега ще разберем. Поръчката пристига веднага. Момичето зад тезгяха измъква от един шкаф малко лед и го слага във вътрешността на бронзова цетка, натъпквайки го така, сякаше топка сладолед. После вдига стомна и сипва отгоре вино. Ледът приема цвета на нектара на боговете и след няколко мига от отворите на цетката излиза охладеното вино, почти ледено, и изпълва хубава керамична купа. После добавя няколко подправки. Движенията на девойката са бързи, сигурни и много елегантни. Поставена върху поднос, купата студено вино преминава между масите. Много клиенти забелязват мургавата млада жена, дребна, с любезни обноски и издължени очи, която се движи с очудваща лекота. Внимателно се приближава до седналия младеж, който се взира с невиждащ поглед в минаващите хора. Той вдига поглед най-напред към купата и после към келнерката. Очите й се усмихват, пълни с живот. Младежът изважда почти механично нашата сестерция, без да откъсва поглед от лицето й, и я е поставя на подноса. Това е хубав бъкшиш и е неговият начин да й каже, че е поразен от красотата й. Тя стисва в ръка сестерцията и се усмихва. Двамата се гледат все по-настойчиво. Едно кръчма, лад. Бележка на преводача, стрелка нагоре. Бързо към границата на света. На съседната маса един мъж наблюдава сцената с крайчеца на окото си и се усмихва. Той е висок, рус, със светли очи. Без съмнение е северняк. Късата му брада издава и професията му. Вероятно е военен. Всъщност брадата не е модерна по времето на Траян. Така е от поколение наред. Римският мъж Ходи винаги добре избръснат по примера на императора. Нещата ще се променят, когато следващият Адриан ще носи брада, въвеждайки мода, която ще трае дълго. В епохата, в която се намираме, мъжът с брада е или в траур, или е съден, пуснал я е, за да умилостиви съдиите. Или е варварин, или е военен. Трудно е да се бръснеш всеки ден, когато си в поход или на война. Затова легионерите, както и служещите в помощните войски, са освободени от задължението да бъдат перфектно обръснати. Младият военен прави знак на келнерката, че иска да плати обяда, който е консумирал. И като ресто получава, нашата сестерция. После става се отправя към коня си. Къде ще отидем сега? Скоро ще научим. Хвърляме последен поглед към двамата, които са все още заедно, и ги оставяме зад гърба си. Как ще свърши тяхната история? Кой знае? Няма време да го разберем. Нашата монета отново тръгва на път. Военният се е отправил към границата на империята по край Рейн. Той е центурион. Допреди няколко дни е бил в отпуск, но е призован много бързо да се присъедини отново към центурията си основна единица в легиона, състояща се от 80 души. Предполага, че се подготвя нещо вероятно военна операция за да се отговори на някакво критично обстоятелство край границата. Нашата монета преминава от северната граница в Шотландия към западната, покрай Рейн, която може би е още по-неспокойна. Всъщност, отвъд голямата река живеят варварски племена, вероятно по-опасни, германите. Докато се придвижва, на центуриона му става все по-ясно, че операцията ще е важна. По дългия път, който води към Рейн, среща много отделения и военни части, често многобройни вексилатионес, изпратени от други легиони или гранични крепости. Някои са в поход от доста дни. Виждат се военните знаци и знамена, които сигнифери те, едно, държат високо в първата редица. Така центурионът открива, че всички главни легиони от севера са изпратили подкрепления, като 8 римско августа, разквартируван в Аргенторате, Аргентората е днешен Страсбург. Този легион е основан от Август и се е отличил в много битки, преди всичко в тази при Акциум срещу Марк, Антоний и Клеопатра. Или първо римско Минервия, разквартирован в Бона, Бонна, днешен Бон, с богинята Минерва, която добре се вижда върху военните знаци. Той е същият, който се е сблъсквал с варварите Даки само няколко години преди това. Сраженията при превземането на Дакия, днешна Румъния, дело на Траян – са били страшни и кървави. Всички са професионални войници, способни да убият човешко същество по най-бърз начин за няколко секунди, защото така са научени. Сега маршируват безмълвно към новата мисия с тежката екипировка и вирнатите копия. Чува се само равномерен метален шум. Хоровото звънтене на оръжията и на доспехите, отекващо при всяка тяхна стъпка. Чува се отдалече като барабанене, което предизвестява пристигането им някои групи пеят военни песни, за да са по-ритмични стъпките им, като самите командващи дават тон. Центурионът поздравява колегите си по пътя, но не задава въпроси. От начина, по който маршируват в непрекъснат и поддържан ритъм, става ясно, че нареждането е да пристигнат за кратко време. Наистина е впечатляващо да се види скоростта, с която успяват да се придвижват. Тренирани са да изминават 36 км, 20 римски мили, за само 5 часа и го правят с 30 кг на гърба си. Всеки е подготвен да си носи екипировката, доспехи, оръжия, прибори за готвене, инструменти за копаене, дори два заострени кола за защитната дървена ограда на военния лагер. Във вражеската територия, когато завърши походът, трябва веднага да се изгради такъв. Това означава да се изкопае много дълъг окоп около лагера с цялостна дължина 3 км, дълбок от 1 до 3 метра, според степента на опасност, и широк също толкова, после с пръста от изкопа да се издигне от страни на рова насип, върху който да се наредят малките заострени колове. След това във вътрешната част на този периметър трябва да се издигнат палатки за 6000 войници. Палатките са от козе кожа, затова римлянинат казва, че е свикан не под знамената, ей т.е. под кожите. Крайният резултат е четириъгълник със страна от почти 800 метра, с гъсто подредени палатки, разделени на квартали, с главни улици, генерален штаб и така нататък. Знаете ли колко време им трябва за да построят този голям военен лагер? Само два часа. И това е така, защото всеки от тези 5000 или 6000 войници от един легион знае точно какво трябва да направи и го прави бързо и на време. Така става ясно защо легионите от поколения са непобедими. В епоха, в която в случай на война, съществува обичай да се събират бързо колкото се може повече войни и се разчита само на масата и на насилието. Така правят по-голямата част от варварите. Римляните са създали постоянна войска от професионалисти. Войска, която непрекъснато тренира. Всъщност, и в мир легионерите имат три похода по 36 км на месец с 30 кг на раменете си и това през всичките 20-25 години от службата им. Естествено, никакви маратонки и удобни преходи в градските паркове. Вървят обути в Цалигае, по разкопани пътища или в полето, в убийствена жега през лятото, под дъжда през есента или в пронизващия студ през зимата. Ясно е, че подвижността на легионите е по-голяма от тази, на който и да е неприятел. Те не само знаят как най-удачно да се разположат в битката и къде да поразят с меч тялото на врага. Те представляват съвършена военна машина, в която дисциплината, бързината, обучението и способността да се приспособяват към всяко положение са истинската тайна на победите. В това отношение не можем да не ги сравняваме с модерните войски. В действителност, те са античната версия на съвременния начин на мислене, при който организацията, стратегията и технологията са ключовите фактори във всяко сражение. Да се стане легионер не е лесно, в началото подборът е строг. Обучението е много тежко. До някъде като във всички днешни елитни части, от морската пехота до специалните войски. Свикнали сме да гледаме във филмите преди всичко в американските новобранци, изтезавани от садистични сержанти, истински главорези. На легионерите им е дори по-тежко. Центурионите са още по-неумолими и бият новобранците, така както и утвърдените легионери, с тежък възлест бастун от маслина. В случай на голям пропуск, като например заспиване по време на пост в неприятелска територия, се предвижда смърт от удари с бастун, нанесени от бойните другари. Обучението включва бягане, скок, понякога плуване и езда. Новобранците се тренират да се сражават, като използват методите на гладиаторите. Върху кол, забит в земята, се учат да поразяват тясна и дълга мишена. Всъщност всички удари, нанесени по линията на тялото на противника, която тръгва от челото, минава през носа, гърлото, гръдния кош, корема и стига до срамната кост, в реалността имат сериозни последствия. Често смъртоносни. Първоначално се обучават дълго време с тежки дървени оръжия. Дори щитовете, изплетени от пръчки, тежат двойно. Така придобиват сила. После, когато се премине през това ниво, винаги има по-висши военни, седнали по трибуните, които наблюдават тренировките, се отива към истински оръжия, които със сигурност ще бъдат много по-леки от първите. И следователно, ударите ще бъдат убийствени. Според сведения от римската епоха, Тренировките са сражения без кръв, а сраженията – тренировки с кръв. Едно, знаменосци, лад. Бележка на преводача – стрелка нагоре. Отвъд Рейн. Сражението срещу варварите. Римско летище. Центурионът на кон достига най-сетне до Могонцияк, Могонтиацум, днешния Майнц. Пред очите му величествено тече Рейн. Градът е възникнал на неговите брегове и представлява голямо речно пристанище. Има един факт, който поразява. Забелязахте ли? Почти всички големи градове на Римската империя се намират край река или на морето. В съвременната епоха не е така. Връзката с големите водни потоци не е съществена. В древността обаче, да, водата е основна съставна част на значимите градски центрове. Било защото реката доставя необходим елемент за ежедневния живот и за всички занаятчийски и производствени дейности. Било защото е идеално средство за транспорт в континента. В древността реката е еквивалентът на модерните въздушни линии. По нея пътуват хора и стоки в по-големи количества и по-бързо, отколкото по пътищата, където превозните средства имат малка вместимост и са бавни. Следователно, Мугонциак е истинско летище на античността, прародител на сегашното Франкфурт, на Майн, каквито са и Лондон или Париж, през които преминахме Хитроу и Шарл Дюгол. Многото плавателни съдове, които нашият центурион наблюдава покрай кейовете, се равняват на самолетите на нашите летища. С една разлика обаче. Могонциак е и военен град, една от главните гранични опори на Римската империя. Между различните граждански самолети се забелязват и много изтребители и военно-транспортни самолети. Всъщност, Могонциак е едно от пристанищата на с Германица, флота на Рейн, Римляните имат два вида флот морски и речен, като вторият е не по-малко важен. На практика Рейн и Дунав не само имат стратегическо значение за търговията, те представляват и граници, което обяснява присъствието на леки и бързи патрулни плавателни съдове. Именно тях наблюдава сега отблизо нашия центурион, докато преминава с коня си по изключително дългия кей. В този момент се приближава една Либурна Либурна която прави голям завой, за да се привърже за кея. Това е транспортен кораб с изящна форма, дълъг 20 на метра, с нисък нос, подобен на ютия, порещ водата и с кърма, снабдена с елегантна оцветена дървена извивка, напомняща масур, която се извисява нагоре в небето. Голямото и квадратно платно е сгънато. Либорната се задвижва от няколко военни, които управляват греблата в съвършен синхрон. Отдалече плавателният съд – прилича на стоношка, която се плъзга по водата. Чува се рязка заповед и дългите над 4 метра гребла с лекота се прибират във вътрешността на плавателния съд. Либурната маневрирана внимателно от кормчията, седнал в разположена на кърмата колиба, се приближава плавно до кея. Двама военни слизат с скок и завързват бързо въжетата за дървените кнехтове. Сякаш недоволен от това, че дългото пътуване по Рейн е свършило, плавателният съд – се движи бавно странично и издава продължителни скрибуцания между опънатите си въжета. После се предава и се намества до Кея. Военните стават от местата си и събират екипировката си, оръжията, копията и даже лъковете, идеални за поразяване на врага на брега. Завършили са патрулирането си по реката и сега слизат по мостче от страни на кораба. Центурионът забелязва на носа артилерията либурната, истински топ от онази епоха. Това е Скорпио, голям арбалет, стриножник, какъвто видяхме в Виндоланда в Шотландия. Само, че този модел е малко по-различен. Зарежда се чрез снабден с манивела странен механизъм, който задвижва нещо като велосипедна верига, способна да опъне здравото въже, мятащо стрелите. Прилича на творение на Леонардо да Винчи. Невероятно е, все едно, че наблюдаваме съвременен стражеви кораб с малко урадие на носа погледът на Центуриона се отправя към другите закотвени плавателни съдове. Кипи трескава работа. Товарят се екипировки, палатки, хранителни припаси. Наистина предстои нещо голямо. Докато мисли за всичко това, Центурионът пришпорва коня си към крепостта на града, където е седалището на неговия легион, 22-ро римско примигение. За няколко мига изчезва в тълпата, пробивайки си път между военните и цивилните, които носят турби, и сандъци на пристанището. Междувременно по реката преминават бързо два, изключително леки римски кораба. Приличат на викингските дракари. Имат гребла, много кръгли щитове на бордовете, а на носа, драконова глава, протегната напред. Тези лесно подвижни плавателни съдове, които патрулират по Рейн, са истинските изтребители на онази епоха. На светлината на заля за техните пъстри, корпуси. Оставят две съвсем ясни следи. Приличат на комети, които се плъзгат безшумно по златистата повърхност на реката. Зад двата кораба, отвъд брега, се простира територия с гъсти гори и воинствени племена, които живеят още в желязната епоха и са готови да ви направят на парчета, ако им дадете възможност. Умелата стратегия по границите на Римската империя. Как най-добре би могла да се опази граница в Римската империя? Ще се помъчим да разберем. Защото и това е римско изобретение. Очевидно, решенията са се променяли според вида на терена и през различните епохи. Общо взето, бихме могли да кажем, че границата не е както в модерната епоха, очертана линия върху карта, така че от едната страна си в една държава, от другата в друга. В действителност, тя представлява обширна териториална ивица с пътища и крепости, вътре в която се движи войската. Би било подходящо да я сравним с нашата кожа. Тя не е просто ципа, а е изградена от слоеве, които взаимно си помагат. В най-външната част, епидермиса, има клетки, които могат да бъдат пожертвани и които понасят първия сблъсък с неприятелите ни, бактерии, отрасквания и така нататък. Следва жива, много плътна структура, с кръвоносни съдове и лимфи, които пренасят навсякъде по-малко войски, противотела бели кръвните тълца и други, и хранителни припаси – мазнини, захари, кислород. Същото се случва в известен смисъл с римската граница. Тази ивица територия, както и кожата, се състои от вътрешни елементи, разположени на различни разстояния. Носещата колона е път, по който като покръвоносните съдове и лимфите, се придвижват войските и военната техника, преди да поемат повторостепенните артерии, и да достигат до стратегически разположените фортове, крепости и кули. Римляните винаги избират някаква физическа бариера, покрай която да минава пътят, планина или река, в нашия случай Рейн. Ако такава липсва, построяват я като изкуствената стена на Адриановия вал. Замисълът е прост. Отвъд физическата бариера, например Рейн, във вражеската територия има предни постове, наблюдателни кули и малки укрепления. Заети не от римски, а от съюзнически войски, така наречените помощни. Те са мъртвата кожа на империята, защото лесно могат да бъдат пожертвани, доколкото не са римски. Те ще понесат първия сблъсък с врага, като дадат сигнал за опасността и започнат да се сражават. От сам бариерата в приятелската територия се намират други укрепления с по-многобройни и организирани войски а на още по-изтеглена навътре позиция са разположени укрепленията с легионите. Общо взето, легионерите винаги са на известна дистанция от истинската граница, никога не са на най-предната линия. Логиката е неприятелят да се сблъска най-напред с неелитни войски и после, ако се налага, с най-добрите войници на Рим, каймака на римската армия. Все едно в футболен матч най-добрият играч да не е в центъра, а в отбрана. По този начин атакуващият противник трябва да преодолее всички други и чак тогава, ако успее, да се озове пред най-добрия. Очевидно, подобна структура на границата не винаги е възможна. В пустините на Азия и Африка, например, се предпочита укрепленията да се разположат само в оазисите и в градовете, т.е. там, където има вода, или по местата с развит търговски обмен отвъд тази военна граница има друга, която бихме могли да определим като дипломатическа. Римската империя никога не свършва съвсем рязко, от сорта на добрите са от сам и вицата на крепостите и пътищата, лошите са от другата страна. Всъщност, зад границите се намират страните буфери, клиенти на Рим. Често те са такива въпреки волята си, просто защото се намират съвсем близо до легиона и съгласието им е изтръгнато чрез дипломатически и военен натиск. Отвъд тези страни има и друг пояс на сигурност, съставен от народи и племена, върху които се оказва не толкова директно, но винаги ефикасно влияние. По този повод трябва да се каже, че много пъти Рим си е купувал подчинението на външните народи и племена със злато. И винаги е съумявал да поражда раздори и завист между тях. Давал е привилегии на едни за сметка на други, така че да не могат да се обединят, и да се превърнат в сила, на която да е невъзможно да се противостои или която да е в състояние да нападне империята. Дивайт е импера, едно. Едно, разделяй и владей, лад. Бележка на преводача, стрелка нагоре. 22-ро римско легион, примигение на поход срещу врага. Нашата монета, заедно с други в чантичката на Центуриона, е скрита в основата на дърво, под един извит като дъга корен той не иска тя да попада в ръцете на врага, в случай, че го убият или пленят. Така правят много други войници. Това се е превърнало в нещо като заклинание против уроки. Сега Центурионът, заедно със своите хора, се движи още от разсъмване във вражеската територия. Става дума за важна полицейска акция отвъд границата, която обаче не ще остави следи, защото до нас няма да достигнат писмени свидетелства за нея. Били са необходими два дни, за да се стигне до тук. Хората, екипажът и конете са били превозени, като са се използвали всички плавателни съдове. От леките ли бурни до широките и поемащи голям товар салове, които, както археолозите са открили, са били тировете на онова време, много разпространени по бреговете на Рейн, използвани в случая като средство за десант, последвал е дълъг поход в буферната територия, докато се е стигнало до нейните граници. На практика фитилът, който е предизвикал намесата на римляните, е било разрушаването на някои наблюдателни кули и на два предни поста от помощни поиски от страна на мощен контингент – варвари от германското племе Хати. Те са див и войствен народ, главно действащо лице в предишните десетилетия на ожесточени сблъсъци с Рим и на опустошителни набези. Империята отдавна се опитва да ги включи в орбитата си но винаги е било трудно да сключи с тях трайни споразумения. В този случай, те вероятно ще искат да се възползват от обстоятелството, че император Траян е ангажиран в далечните войни в Месопотамия. Необходимо е да се отблъсне офанзивата им, преди идеята за слабостта на Рим да се разпространи и сред други групи. Сега срещу тях се движи цял легион с подкрепление. 22-ро римско примигение, буквално посветен на богинята Фортуна, примигения, е основан от император Калигула преди по-малко от 80 години, през 39 г. Сел Хере. Не за първи път се сблъсква с варварите хати, правил го е често и винаги е побеждавал. Познат е като легион от сурови войни, свикнали да се сражават срещу най-отявлените и изпечени неприятели на империята. Разбира се, имало е и години, които трябва да се забравят, когато в братоубийствените битки срещу други легиони подкрепили провала на Нерон, 22-ро римско легион е избирал грешната страна. Но в последствие са му прощавали. Той е бил единственият легион в Германия, устоял на атаките на неприятеля по време на възстанието на батавите през 70 г. Сел Хере. После допринесъл за поражението на узурпатора Сатурнин, Луци Антони Сатурнин, през 89 г. Сел Хере. Така си заслужил благодарността на император Домициан, който го удостоил с титлата Пия Фиделис, Домитиана. Тоест, лоялен и верен. Когато погледне тези хора, човек вижда уверени погледи и стегнати тела, от години привикнали с живота на границата, както свидетелстват и белезите на мнозина от тях. Но преди всичко забелязва тяхната решителност на професионални войни и на търпението им да участват в голяма операция срещу заклетите им врагове. Римската колона се движи с часове в равнинна територия хълмовете са все по-редки и в далечината се забелязват очертанията на гъсти и тъмни гори. Оттам, според разказите на оцелелите, са изкочили ордите на варварите и пак там са изчезнали като змиорки в скалите. Легионерите се придвижват в строго определен ред. Напредната линия е винаги конницата, която като рояк пчели проправя пътя и го разминирва от евентуалните засади. Следват отделенията на леко въоръжените помощни войници, после идва корпусът на легиона с неговите кохорти, с обоза и военната техника. Нашият центурион, Тит Алфи Магн, от Бонония, днешна Болония, е близо до челото на легиона и налага на своите хора ритъма на придвижването. Войниците внимателно оглеждат околностите, за да са готови в случай на засада. От време на време, центурионът се обръща и наблюдава дългата римска колона. Забелязва и белия кон на командващия – легата, решителен и достоен за доверие човек, когато много уважава. Между себе си и него вижда символите на легиона, Козирог и Херкулес, на върха на много емблеми и знамена, които се поклащат над шлемовете на войниците. Да не говорим за златния орел, духът на легиона, издигнат в първата кохорта на върха на дълъг прът. Да се носи орелът е чест и тя се полага на Акуилифер. Едно. Войник – чийто шлем се подава от зиналото гърло на кожата на лъв, обгръщаща раменете му като на метало. Да се загуби този символ в битка е най-голямото безчестие, той е повече от знаме. Той е духът на легиона и е почитан като истинско божество. Ако бъде пленен или унищожен, целият легион ще бъде зачеркнат. Също толкова важен е златният лик на императора, поставен в ниша на върха на пилон. Той сякаш символизира пряката връзка между държавния глава и войниците. В тази гора от копия и символи се извисяват и други странни знаци. Всяка центурия има много дълги копия, върху които са разположени вертикално кръгли златни пластини и един полумесец. Не е съвсем ясно какво представляват, може би кампаниите, пластинките и прекосените морета или реки полумесецът. Фактът е, че никога не са повече от 6. Следователно имат друг смисъл, който не познаваме. На върха се виждат, в зависимост от случая, позлатени лаврови венци, което като че ли символизира отворена за поздрав длан, лоялност. Всеки, който носи тези знаци, сигнифер е покрит с кожа от мечка или вълк, чиято озъбена муцуна служи за обвивка на шлема. Едно букв. Който носи орела, лад. Бележка на преводача, стрелка нагоре. Легионът в числа. Тук е добре да обясним накратко някои термини, които всички сме чували. Какво представлява Кохортата? Какво е Центурията? Да тръгнем от едно необичайно място – от спалното помещение в Римска крепост. Във всяка стая е имало по 8 войници, които представлявали основната войскова единица. Ето как от тях се стигало до един легион. 8 души съставлявали едно спално помещение – Цонто Берниум. 10 спални помещения – т.е. 80 души, образували една центурия. Шест центурии съставлявали една кохорта. Десет кохорти били един легион. Изглежда просто, но в действителност не всички кохорти са еднакви. Така че, простете ми, но ако искаме да бъдем точни, всеки легион се състои от... 9 нормални кохорти от по 6 центурии, равно 480 души. Една специална кохорта. Първа кохорта от 800 души, образувана от 5 двойни центурии, по 160 човека. 120 конници. Общо 5240 души. Всяка центурия е под командването на центурион. Като Тит, Алфи, Магн, който сега с удар на бастуна повдига смъкналия, се твърде ниско щит на един разсеян легионер. Истината е, че идеята за 8-те души, които представляват градивната единица на легиона – е гениална, дори в поход редиците са образувани от по осем войника. И това е една от тайните на римската армия. Тези мъже живеят години наред рамо до рамо, свързани са и в битката, и това допринася за единението им по време на сражение. Враг на хоризонта. Нашият центурион е сред първите, които забелязват прахта, която се вдига зад един хълм и постепенно се извисява в небето. Неприятелят се придвижва срещу легиона, някои конници от предната линия потвърждават новината. Малко след това командващият легиона се отделя от колоната и се качва на хълма заедно с ескорта от войници и със своите маршали. Отвърха картината е впечатляваща. Хатите се намират още на доста километри разстояние, но са събрали нови подкрепления, сега са няколко хиляди. Вървят право напред, дръзки като огромна изгладняла акула. Нека не забравяме, че това е тяхна територия, и римляните не са добре дошли. Всички мъже от 22 римско легион, изпратените от 8 римско августа, от 1 римско минервия и помощните войски, не откъсват поглед от фигурата на легата на кон, който дава заповеди с пестеливи жестове. Някои командващи се връщат в частите си в галоп. Нареждането е да се изкачат на хълма и да се разположат на другия му склон срещу врага. Битката ще се състои там. Там ще чакаме, няма да вървим срещу тях. Това е типичното поведение на римските главнокомандващи винаги да избират мястото за битката. И да я започват само ако са заели по-благоприятната позиция. Всъщност, този склон е важен от стратегическа гледна точка. От тук римляните по-успешно ще обстрелват вражеската войска. Освен това, слънцето им е зад гърба, такато ще свети в очите на противника. От много места в колоната се чуват свирене на рогове и кратки заповеди. Знамената се обръщат настрани в посока към хълма. Бързо, но в пълен ред, войниците започват да се изкачват. За няколко минути превалят хълма и се разполагат на другия склон. На върха остават колите от обоза, охранявани от няколко центури от помощните войски и от легионерите от 8 римско августа, които тутък си започват да копаят дълбок ров. Екипировката е много важна и трябва да бъде защитена. Близо до върха на хълма бързо се сглобява и военната техника. Това са скорпионите, сурпионес и техните по-големи близнаци, балистите, едно, баллистае. На нас ни напомнят на арбалет с триножник. Всеки легион има на разположение поне 60 по един на центурия. Но в този случай са повече, тъй като към тях се добавят необичайни сурпионес, монтирани върху малки коли, теглени от два коня. Те са предшествениците на бойните коли и са били използвани и при покоряването на Дакия преди няколко години. Вътре в колата има двама мъже. Единият се прицелва и изпраща стрелите, артилеристът. А другият зарежда отново механизма посредством любопитна система от лостове, които дърпат назад въжето и го упъват. Бойните стрели са дълги 60 см, имат желязно острие и са дяволски точни. Хората, които ги употребяват, могат дори да избират кого да поразят в близките 100 метра и да го повалят. Тези оръжия имат впечатляваща сила. Известен е случаят с варварския вожд от племето Готи, оцелен от такава стрела, която преминала през ризницата му, през тялото му, отново през ризницата му и го заковала за едно дърво. Като се прицелят на високо, така че стрелите да опишат парабола, дистанцията се увеличава до 400 метра и повече – а произведените изстрели могат да достигнат до 3-4 в минута. Очевидно, точността е по-малка, но върху неприятеля всяка минута се изсипва дъжд от 240 стрели, способни да пробиват шлемове, въоръжение, черепи и тела. Легионерите се разполагат в редици под линията на бойните машини. Тук е и нашият центурион. Той стои заедно със своите хора, веднага зад първата линия, която е съставена, както винаги, от помощни войници. Фронтът на Римската войска се състои от много видове помощни войници. Тези пред центурията на Магн са Рети 2, т.е. жители на днешна Бавария и на други региони около дъгата на Алпите в Централна Европа. На знамената е отбелязано, че става въпрос за Второ Римско кухорта. Следователно тези войници идват от укреплението на Залбург, на един ден път от мястото, на което се намираме. Техният символ е мечка замахваща слапата си и червен полумесец, лунула, върху големите овални жълти щитове. Нашият Центурион внимателно ги оглежда. Трябва да се каже, че са много различни от неговите легионери. Последните носят типичната ризница на ленти, туника, която покрива бедрата като поличка и правоъгълен щит. И преди всичко са римски граждани. Тези не носят доспехи, изплетени от железни нишки, къси панталони и овални щитове. И най-вече са бивши варвари, подчинени народи, изключително полезни, ако, както в този случай, става въпрос за Германи с мощна физика. Така че след малко варварите хати ще влязат в битка срещу бившите варвари, помощната войска на баварците. Ще бъде братоубийствен сблъсък. Римляните са доста прагматични, използват военните способности на своите бивши неприятели, като ги поставят на първа линия. Разбира се, голямата награда, както сме имали възможност да кажем, е придобиването на римско гражданство. Ако я доживеят, като се има предвид, че винаги са в първите редици, заплатата им също е смешно малка. Те рискуват много повече от колегите си, легионери, но възнаграждението им е три пъти по-ниско. И 40 пъти по-ниско от това на римските центуриони, които ги командват. Магн наблюдава неприятелите, които се приближават. Може би са два или три пъти по-многобройни от тях. Още са далеч, но той все пак пристяга връзките на шлема си и разклаща глава, за да провери стабилността му. Връзките са толкова стегнати, че се отбелязват на врата му. С тези си движения привлича вниманието на някои свои войници. Всъщност, шлемът на центуриона се разпознава много лесно, защото има голям гребен от пера на орел. Той е поставен напречно и прилича на ветрило. Причината е проста така войниците могат лесно да го забелязват в битката. Едно – обсадна машина за хвърляне на камъни. Бележка на преводача – стрелка нагоре. Две – племе от района на източните Алпи, между Рейн и Дунав. Бележка на преводача – стрелка нагоре. Психологическата война – преди сражението. Хатите са още далече, но вече се чува металическият шум на оръжията и доспехите им. Те са хиляди въоръжени до зъби варвари, които се приближават с намерението да направят римляните на парчета. Нормално е за римския войник да изпитва малко страх. Командващите легионите знаят, че това е много деликатен момент. Психологическият аспект е изключително важен. Затова, докато центурионите продължават да дават нареждания на легионерите и помощните войници с пресипналите си гласове, пред войската внезапно се появява легатът на кон без придружители, умишлена маневра и произнася кратка реч. Подбира думите си и ги изрича бавно и отчетливо, така че да го чуят до върха на хълма. След като е наблегнал на големите способности на войниците пред него, той иска от тях да победят. Това е прочутото Адлуцутио. Всеки главнокомандващ трябва да произнесе реч преди битка, за да вдъхне кораж на войниците си и да ги увери, че е до тях и заедно с тях. Магн, свикнал с речите на своите главнокомандващи, дори не слуша думите, а гледа маршалите на легата, застанали в страни, така наречените трибуни, които изобщо не му харесват. Всъщност, те не са военни, а политици, изпратени от Сената или от коннишкото съсловие. Не произлизат от войската и имат малки познания за нея. Той знае много повече как да се държи в битка, отколкото всички тези мъже е взети заедно. Но те са самоначалници и трябва да им се подчинява след речта на легата войниците надават силни викове и започват да удрят с копията по щитовете. Врагът е вече все по-близо и това, което вижда, не е голям хълм, а безкрайна стълба от шарени щитове, от която идва равномерен и вледеняващ шум от копия, които сякаш искат да кажат. Ние сме тук, чакаме ви, за да ви направим на пух и прах. Започнала е психологическата война, която предхожда всяка битка. Хатите се разполагат срещу легиона и отговарят с хорова песен, която разказва за подвизите на най-храбрия техен герой. Тя е неразбираема, защото е деформирана от гласовете на хиляди хора. Напомня много на хоровете, които се чуват на стадиона. Целта е да ги сплоти и да им даде кураж. После преминават към по-мрачна песен, предназначена този път да все е по-голям страх в противника. Общо взето, използват я като оръжие, като снаряд, който поразява врага в дълбочина. Цит нарича тази песен Бърдитос, едно. От нея по-късно произлиза думата Барито, рев на слон, и обяснява, по особен начин съчетават контрастиращи помежду си и синкопирани ноти. Вдигат всички щитове пред устата си, за да канти звукът и да става по-силен и по-дълбок. Освен театралния ефект, резултатът според някои експерти е много по-сложен. Създава се звукова вълна от ниски тонове, които въздействат върху симпатиковата нервна система на противника. Тя командва инстинктивните реакции при критични обстоятелства, като страха или бягството, предизвиквайки ускоряване на пулса, разширяване на зениците, намаляване на слюноотделянето и така нататък. Естествено, германите не познават всички тези физиологични детайли. Знаят само, че действайки така, плашат врага и увеличават безпокойството му. Разбрали са, както казват Ацит, че според това дали бърдито звучи добре или зле, могат да предвидят изхода от битката. Към този звук, предвещаващ смърт, се прибавя и друго. И то с психологически ефект. Много от знамената на хатите и на немалко други варвари представляват глави на вълк или дракон с зейна лапаст. Те са от извит метал, наподобяващ цев, и завършват с дълга опашка от много лека развяваща се тъкан. Подобна на вентилационна тръба. Тези глави се поставят на върха на дълги пръти. Като се насочи прътът и се улови вятърът, те започват да издават звука, който се получава при духане в бутилка. Резултатът е дълго виене, като на глутница вълци. Когато срещу вас има стотици или хиляди такива инструменти, ефектът е наистина впечатляващ. Дълго време трае този психологически сблъсък, който предхожда сражението. Едно на песен на древните германи. Бележка на преводача Стрелка нагоре. Да убиеш, за да станеш мъж. За римляните хатите са едно от най-трудните за побеждаване германски племена. Както казва Тацит, те са много силни физически, крайно решителни, хитри и много умели в боя. Не се сражават на коне, винаги ги предвождат водачи, избрани от общността, които те следват много дисциплинирано. Това описание сякаш се отнася за отряд командо си. Но в този народ има и нещо друго впечатляващо. Магн вече може да го види с просто око. Той забелязва, че в първата редица има брадати войни с дълги коси. Не всички обаче са такива. Защо? Отговорът ни дава отново цит. Веднага, щом възмъжеят, хатите си пускат коси и бради, и чак след като убият враг, се избръсват правят го на труп и едва тогава решават, че са заплатили цената за своето раждане и са достойни за родината и за родителите си. Тацит твърди също, че сражението се започва от воените с брада и дълги коси, които винаги образуват първата линия. Сражението започва. Сега хатите са много близо и са се събрали в плътна маса, която надава викове и пее химни. Окуражават се. Това е прелюдията към атаката. Римляните го знаят много ръце, мокри от пот, стискат копията, много гърла са пресъхнали. Масата на хатите се разлюлява многократно. Тя наистина е огромна, покрива цялата тревиста, равнина пред римляните, сякаш е жива гора. Внезапно атаката започва. С продължителен вик хиляди германи се устремяват напред, саби проблясват на слънцето, шарени щитове се движат ритмично, дълги копия се насочват към линията на врага. Сега са може би на 300-400 метра, но римляните още не реагират. Легатът избира подходящия момент. Когато той настъпва, издава толкова чаканата заповед. Тя се повтаря няколко пъти от командващите отделните части. Роговете, големи колкото колелата на велосипед, също многократно извирват сигнала за атака. Това са радиостанциите на античността. От хълма Сурпионес и балистите изстрелват десетки дълги стрели. Те минават със свистене над главата на Центуриона Магн. Прилича на звука, издаван от рояк, разгневени стършели. За няколко секунди стигат над варварите и пикират надолу. Това е истинска сеч, много хора изчезват, сякаш засмукани от земята, като оставят дубки в напредващата орда. Но атаката не спира. Стрелите продължават да летят. Гледката е впечатляваща. Хатите са толкова компактни, че почти всеки изстрел оцелва някого ново изсвирване на рогове. Нови рояци стрели от римските редици. Идват от към сирийските стрелци, други помощни войски на легиона. Техните лъкове са сложни, те са най-мощните в империята. Ако Сурпионес и балистите са уръдията на античността, тези лъкове са картечниците. Центурионът и войниците му чуват ръмженето на стрелите от Сурпионес и балистите и свистенето на стрелите на лъковете. При всяко прелитане падат поразени хати. Изстрелите са точни, помага и липсата на вятър. Сирийските стрелци са сред най-ценените. Техните части лесно се разпознават на хълма. Имат конусовидни заострени шлемове и дълги до земята облекла, но това не е всичко. Сега в небето се е добавил и друг шум. Той е предизвикан от куршумите, изстрелвани от прашкарите от балярите, и те са част от помощните войски на легиона. Римляните винаги са възприемали оръжията и техниките на най-опасните неприятели, които са срещали. Тези прашкари са наистина смъртоносни. На островите си свалят с прашките дори летящи птици. Следователно, за тях е детска игра да улучат човешко същество. Способни са да оцелят челото на неприятел и на 100 метра. Всички са добре подбрани стрелци и всеки техен удар съответства на изстрел на снайпер. Невероятно е, Завъртате два-два пъти прашката във въздуха и куршумът им полита с поразяваща скорост. Когато оцели тялото на противника, често навлиза надълбоко и ръбовете на кожата се затварят, като изключително затрудняват изваждането. Тези куршуми имат формата и големината на жълът и са от олово. Всъщност, те са топчета, направени по много прост начин, като се капе разтопено олово в малки форми или в дупката от пъхнат пръст в пясъка понякога войниците пишат върху тях обидни или подигравателни думи по адрес на неприятеля. Едно прочуто изречение се чете върху куршум, използван по време на гражданската война и запазен в гражданските музеи на Реджо Емилия. Войник на Марк, Антони, е издълбал върху него много красноречиво послание, адресирано до Октавиан, Пи Цулум от Ставиани, едно. Много са поразените хати, но ордата не спира да напредва. Грубата сила е в основата на стратегията на много германски народи. Ударната вълна, която помита всичко, такъв е духът на штурмовете. А после в момента на срещата, всеки за себе си. Води се индивидуално сражение. Диаметрално противоположна е римската стратегия. Войниците се бият в групи. Побеждават, защото са обединени и се сражават в хор. Неприятелят се приближава. Магн дава нареждане на своите четири реда. Легионери да се приготвят за бой. Войниците хващат копията, които ще хвърлят постепенно първата линия, после втората, третата и накрая четвъртата, като в смъртоносна вълна. Центурионът дава знак свик. От първата линия тръгва първият откос на пила 2. После се включват втората, третата и четвъртата линия. За няколко секунди само от неговия сектор са хвърлени 80 пила които се изсипват над неприятеля и пробождат тела и щитове. Истинска сеч. Пилум наистина е смъртоносно оръжие, усъвършенствано от римляните стечения на времето. То не е обикновено копие, то е хай-тек оръжие. Има дълга дървена дръжка и много дълъг и тънък железен прът, който завършва не с връх във формата на листо, а с голям заострен конус. В центъра топка от желязо или бронз придава на оръжието значителна маса, която увеличава ефекта на удара. Хатите вдигат щитовете, за да се предпазят от срещата с пила. Това обаче е безполезно. Ако острието оцели някого, цялото копие преминава през него. Ако пък удари щита, го пробожда. Отваря голяма дупка, през която тънкият метален прът продължава пътя си, докато порази човека. Или се спира и се сгъва. Всъщност прътът е от меко желязо, което се огъва лесно, Съществуват дори и дървени, направени така, че да се щупват при сблъсъка и вече да не са твърди, а да се клатят окачени на дръжката. Целта е варваринът да не може да ги мята обратно към римляните и преди всичко да трябва да захвърли щита си, станал много тежък от прегънатия пилум. А войник без щит в битката е на практика мъртъв. В сражението копието е пушката, Уинчестърът на епохата предназначението му е да поразява врага след като приключи хвърлянето на пила, легионерите изтеглят меча. И плътно подредените редици чакат врага за това, което един римски пълководец е определил като работа за месар. Всеки момент ще го видим. Хатите са се забавили и почти са спрели, за да се реорганизират и да попълнят празните места в строя си. Загубите, които са понесли, са наистина много големи. Центурията на Магн е получила нареждане да застане от страни на помощните войски, за да отблъснат заедно врага, защото хатите са се разпрострели и са наистина многобройни. Сега легионерите вадят от ножниците мечовете. Любопитно е, че ножниците не са вляво, както е прието. Те са вдясно. Това е за да не пречат на ръката, която държи щита. Следователно, за да извади меча, ръката трябва да се завърти около себе си, но легионерите са свикнали и издърпват оръжията за по-малко от секунда. Едно, порази задника на Октавиан, лад. Бележка на преводача, стрелка нагоре. 2. Копията, лад. Бележка на преводача, стрелка нагоре. Стената от щитове на легионерите. Сега неприятелят настъпва в бяг срещу редиците на римляните. Дошъл е моментът, сблъсъкът предстои. Легионерите застават здраво на земята и стискат оръжията. Заедно с помощните войници до тях, те образуват дълга стена от щитове, в която всеки момент ще се вреже ордата на хатите. Сблъсъкът е ожесточен. Все едно, че по време на буря гледаш вълните, които се разбиват в твърдата маса на вълнолома. Започва клането. Всъщност, мечът е специална сабя, масивна, не много дълга, около метър и половина, и с остриета от двете страни. Употребата му обърква врага. Легионерите са обучавани не да замахват като с са сабя по неприятеля, а да го пробождат, нанасяйки бърз удар, защото се знае, че и рана, дълбока само 4 или 5 пръста, обикновено е смъртоносна. Освен това, така не се рискува мечът да остане заклещен в тялото на противника. Той може бързо да се изтегли, за да бъде употребен отново. В това отношение легионерите са изключително ефикасни. От към щитовете излизат поразяващи врага, Сребърни светкавици. Някои легионери се прицелват в лицето, защото раните там са по-впечатляващи и предизвикват повече страх във вражеската войска. Други пък вдигат щита внезапно, като механизъм на гараж и поразяват неприятеля изотдолу. Центурионът магн върши своята работа, сражава се, но в същото време насърчава своите. Вкорема Марк, вкорема, удрей ниско. Това всъщност е лесен удар. Варварите са снабдени с дълги саби, идеални за нанасене на саблени удари, но когато стоварват оръжието, вдигайки ръката си, излагат целия си хълбук в позиция, удобна за врага. Легионерът е много по-защитен. Той носи ризница от ленти, която не възпрепятства движенията му. Въпреки, че тежи 15 кг. Любопитна подробност, размерът на ризниците е еднакъв за всички, защото благодарение на връзките, те могат да се разширяват или стесняват според мерките на този, който ги облича. Очудващо е, че в разгара на битката центурионите продължават да дават съвети, да критикуват или да окоражават, все едно, че са на тренировка. Правят това, което прави треньорът на боксер от ръба на ринга. Само, че на ринга в схватката са и те самите. Варварите се нахвърлят върху римските щитове, без да играят като отбор, а поединично, според логиката на героичната битка, както е в тяхната традиция, докато римляните действат в група. Докато един легионер се сражава, този зад гърба му вдига щита си и го изнася напред, леко наклонен, за да прикрива врата и лявата страна на своя другар. И ако е необходимо, удря с него неприятеля в лицето. Всъщност, щитът може да бъде и ефикасно нападателно оръжие. За миг на центуриона му притъмнява пред очите. Току-що е получил ужасен удар върху шлема но кръстовидният предпазител, който обхваща горната му част, го е спасил. Без да губи самообладание, насочва меча право към гърлото на противника и той се сгромолясва на земята. После нанася удар в хълбука на неговия другар, който за част от секундата се е спрял, виждайки приятеля си смъртно ранен. Сега обаче първата линия на римляните се е изтощила. Центурионът, въпреки че се сражава, забелязва това с крайчеца на окото си, и чака подходящия момент. Веднага щом варварите отстъпват малко, за да организират нова атака, той дава заповед Мутатио едно. Войниците от първата линия правят крачка назад и другарите им за тях заемат местата им. Така първата линия отново се състои от свежи войници, докато варварите се изморяват все повече, губейки ясна представа за битката. Центурионът наблюдава централния сектор на римските редици, където се е концентрирала вражеската атака. Те издържат и постепенно отблъскват напора на хатите. Служа забелязва, че един от помощните войници току-що е отрязал главата на неприятел, държи я като я е захапал с зъбите си. Сцени като тази не биват да ни очудват. Помощните войници са варвари и режат главите на противника, както изискват традицията им. Келтите, например, заковават вражески черепи на вратите на своите колиби, както се прави словните трофей, или излагат главите и черепите на убитите врагове на входа на селищата си. Европа, извън пределите на Рим, е населена с племена от главорези. Едно Смяна, Лад. Бележка на преводача: стрелка нагоре. Развръзката. Битката вече е загубила ясната си посока. Хатите не са успели да направят пробив и сега са забавили устрема си. А и от височината продължават да валят стрели и оловни куршуми. Това е много деликатен момент от сражението. Всъщност, решителният момент. И развръзката е внезапна. Усещайки, че врагът се колебае, легатът, който следи битката от средата на римския строй, дава заповед за атака. Знае, че точно в този момент такова действие, макар и рисковано, би могло да даде финалният ласък – този, който ще обърне в бяг хатите. Знамената са насочени напред и роговете засвирват отново сигнал за атака. Центурионът, изпотен и кървящ от получения удар, вдига меча и забелязва, че военният знак на неговата кохорта се е навел и се е насочил към врага. Няма начин да наблюдава както легата бойното поле от високо, той е в схватката сред крясъци, отчаяни викове, пот и мирис на кръв. Но се подчинява без колебание и дава заповед за атака. Вдишва дълбоко и влага в гласа си цялата сила на ударите, които мислено нанася на врага. Някои войници от първата линия се вглеждат в него за миг, за да видят дали добре са разбрали какво иска от тях сред трясъка на битката. Самата стойка на центуриона с насочения напред меч им дава отговора. Следвайки пестеливите му заповеди, първата линия се задвижва най-напред бавно, после все по-бързо той стои отстрани, за да се увери, че редицата на войниците напредва в компактен строй, без да се разпръсва с успоредни щитове. Изравняването е много важно, за да не се оставят пролуки. Трябва обаче да мисли и за себе си. За щастие, до него заместникът му, Оптио, внимава някой варварин да не изкочи внезапно от някъде. Легионерите вървят напред, като държат щита за хоризонталната дръжка. Напредват, заемайки позата на боксьор, лявата им страна е защитена от щита, дясната е готова за удар с меча. Варварите обаче не отстъпват, а гордо запазват позициите си. Фронтът на римските войници стига бързо до тях. Дори легатът усеща сблъсъка на щитовете. За него това е добър знак. Римските войници тренират усилено всеки ден тяло срещу тяло като никоя друга войска. В течение на времето легионерите са се научили как да действат при физически сблъсък и са придобили ловкост в употребата на оръжията на малки пространства, каквото умение хатите със сигурност не притежават. И това се вижда от броя на загиналите, които започват да покриват цялото бойно поле. Сражението се разразява в центъра на равнината. Хиляди варвари, вече останали без сили, се бият отчаяно. Но не отстъпват. Окончателният удар е нанесен от римската конница, която легатът е държал извън схватката и която сега връхлита върху десния фланг на врага. Това вече е прекалено. Вражеските редици, вече изтощени, се разкъсват окончателно. Конниците приличат на глутница, побеснели кучета, преследващи плячката си. С впечатляваща бързина и стремителност те се озовават във фланга на варварите. Хатите се блъскат един в друг, търсейки спасение античността, конницата е използвана не толкова, за да убива с удари на меч и копие, колкото да помите вражеските редици като трамбоващ валек. Точно това, което прави топката за боулинг с кеглите. Пристигането на десетки войници на кон плаши, то е все едно да те сгази автомобил. Не знаеш дали да внимаваш повече за коня или за ездача му, който се стреми да те порази. Следователно, ако вече се сражаваш с неприятеля, който е пред теб, а конницата те атакува отстрани, ти отстъпваш, бягаш и компактният фронт се разпръсва. Веднъж разединен, врагът не всява вече страх. Той е дезорганизиран, реагира на ниво отделни хора, не вече в група и е лесна плячка за професионалисти, каквито са легионерите. Именно това се случва сега. Възползвайки се от безпорядъка, създаден от конницата, редиците на римляните пробиват фронта на неприятеля. Освен това, Легатът изпраща в боя и отделенията на 8 Римско легион Августа и 1 Римско Минервия, които поставят началото на обграждаща маневра. Хатите разбират, че това е краят. Пред очите им е само разпрострялата се стена от червени щитове на римляните, които ги притискат все повече и от повече страни. Въпреки че са много хиляди, те не могат да маневрират и все по-голям брой от тях биват покосявани от мечовете на легионерите и от сабите на съюзните помощни войски все едно захапала голяма ябълка, римската войска държи като фюмрук противника и го унищожава постепенно на хапки. От небето продължават да летят стрелите на балисти и сурпионес. Поразяват ненадейно хатите като мълнии. Войните чуват само кратко и силно свистене и после се сгромолясват. Докато по-решителните продължават да се сражават яростно, по-голямата част от варварите отстъпват, разбърка на маса, която се оттегля към обозните коли легионерите ги следват и им нанасят саблени удари. Настава истинска сеч. Битката продължава до късния следобед, близо до колите. Там хатите успяват все пак да организират последна храбра защита, като използват обоза като малко укрепление. После, точно както се погасява пожар, и последните малки огньове на съпротивата им изгасват. Това е краят. Конницата преследва малкото останали варвари, които се разпръскват в гората какъв смисъл има всичко това. На бойното поле от всякъде отекват виковете на ликуващите войници. Но се чуват и стенанията на ранените. Центурионът Магн е още жив. От първата редица на неговата центурия са загинали двама легионери, 15 са ранени. Сега той е близо до своя оптио, заместника си, седнал на земята с опънати крака и със страдалческо изражение на лицето. Има дълга рана от вътрешната страна на бедрото и един лекар попива кръвта. С изненада забелязваме, че на бойното поле се движат лекари със своите помощници. Римската войска е единствената през античността в Европа и Средиземноморието, която води постоянен лекарски екип със себе си. Още една прилика с модерните армии, но не е била единствената. В древния индийски трактат Артхашастра 1350 280 г. Перехере са описани медицински екипи, превозвани от коне или слонове, които следвали войските в битка. Римските лекарски екипи са били активни през цялото сражение. Разбира се, нямат средствата и медикаментите, които съществуват днес. Но са им известни вече много техники. Спират кръвоизливи, знаят как да извадят върховете на стрелите, без да наранят артериите, умеят да ампутират крайници с очудваща бързина – като обгарят раната с нажежено желязо. Так му те карат центуриона да си свали шлема. Всъщност той е забравил, че е получил ужасен удар в главата, когато се е разсеял, давайки заповеди, опасностите на професията. За щастие, раната не е дълбока и лекарят му поставя компрес от билки и масла. Магн разглежда шлема си. Сабленият удар е разкъсал ветрилото му от пера на две но не е успял да проникне по-дълбоко благодарение на оплатненията, поставени на кръст. Оръжието се е плъзнало по шлема и се е спряло върху козирката от метал. Ако не е била тази козирка, острието на варварина е щяло да отреже изцяло носа на Центуриона. Ако разгледате някой шлем на римски легионер, ще забележите, че е снабден с предпазители във всички точки, до които може да стигне сабята на неприятеля. Широка пластина от метал покрива раменете, за да отблъсне преките удари върху тила. Освен това, има предпазители за лицето, които оставят отвън само устата, носа и очите. И също плътна козирка на челото, която минава от едното до другото ухо, за да предпази войника от ударите с сабя, насочени директно в лицето или нанесени отгоре. По същата причина отворите на шлема за ушите има търковидни малки козирки. Приликата с тези, които използват днес полицаите от всички страни, при потушаване на вълнения е наистина впечатляваща. Така е и с щитовете, и с другите техники срещу бунтуващите се. Но ситуацията всъщност е много подобна. От едната страна малобройни, но добре тренирани отделения, подредени в строй, а от другата маса хора, които атакуват хаотично. Започва плечкосването. Войниците оглеждат труповете и ранените, като да убиват все още живите. Женевското споразумение още не съществува някои войници от помощните войски държат за косите отрязани глави. За тях и те са плячка. Центурионът вижда това, но не казва нищо. Обичаите да се взимат човешки трофеи, няма скоро да отмрат. Дори през Втората световна война, колониалните френски войски в Северна Африка ще режат части от телата на убитите немски войници. Няколко пленници са заведени с ритници до място, където други вече чакат, Седнали са завързани зад гърба ръце. Има и жени. Всички гледат с празен поглед. Животът им ще се промени завинаги и те знаят това. Тук ще бъдат събрани всички пленени живи хати. Може би ще ги разпитат, но легионерите нямат интерес да им нанасят щети. Всъщност и те са част от плячката. Ще бъдат продадени на търговците на роби и изкараната печалба ще бъде разпределена между легионерите. Бойното поле е необичайно тихо. Хиляди тела лежат неподвижни в мъглата, която започва да се вдига от земята и да придава сюрреалистичен вид на сцената. Навсякъде има забити стрели от лъкове и балисти, но и мечове и знамена. Центурионът върви сред мъртъвците на коленниците му са окървавени. Щитът му е нарязан, издраскан и покрит с пръски кръв. Картината е достойна за произведение на Данте. Слънцето представлява червена топка, опряна на хоризонта, и лъчите му за последен път милват онези, които допреди няколко часа са били млади, изпълнени с живот и гордост. И в двете войски. Легионерът спира. Пред себе си вижда две прегърнати тела. Това са телата на един легионер и на един младеж от хатите с брада и дълга коса. Очевидно до този момент никога не е убивал. Някой беше казал, че когато две войски се сблъскат, то е все едно, че една голяма войска се самоубива. На тази сцена на смъртта, където всички загинали си приличат, разбираме, че това наистина е вярно. Но епохата не е подходяща за такива разсъждения. Тук въжи само един принцип – морс, туа, ва и меа. Две. Докато върви, центурионът държи меча си, насочен към телата на неприятелите. Острието му като че ли иска да ги подуши, за да се увери, че са наистина мъртви после се навежда над тялото на един варварин. Той е бил от водачите, видял го е да се сражава в центъра на хатската войска. Бил е истински звяр, храбър и силен враг. Центурионът сваля от ръцете му един пръстен и една гривна. После взима сабета му. Това ще е хубав спомен, който ще пази в укреплението в Могонцияк. Но нататък, отвъд линията на гората, споменът за тази битка ще бъде от съвсем друго естество, и ще има напълно различни резултати. Както ще установим сега. 1. Политически трактат, за чийто автор се посочва индийският политик Чанакя. Бележка на преводача Стрелка нагоре. 2. Твоята смърт е моят живот. Лат. Бележка на преводача Стрелка нагоре. Повече власт, отколкото сила. Току-що наблюдавахме легион в сражение, каймакът на войниците на античността, обучени с много труд и разходи. Да се опитаме за миг да напуснем бойното поле и да проникнем в мислите на римлянина. Какво е значението на това, което видяхме, и преди всичко на тази победа? Отговорът се съдържа в една единствена дума, която обяснява отчасти дълголетието на Римската империя разобеждаване. Легионерите се сражаваха, за да пометат група варвари, които, честно казано, не представляваха опасност за империята. Но действията им да ако не бяха наказани други народи, на други места, щяха да започнат да им подражават и това вече можеше да създаде големи проблеми. Такава е същността на стратегията на легионите – да всяват страх. Легионите са атомното оръжие на античността. Това обаче не е всичко. Много други войски са всявали ужас в миналото. Но системите, народите и империите, които са ги създавали, от Атила до Чингисхан, от Наполеон до Хитлер – са изчезнали много бързо от историята в сравнение с хилядата години на римляните на запад и с следващите хиляда на изток с Византия. Всъщност, римляните са умеяли да съчетават стратегията на властта и на силата по невероятно ефективен начин, благодарение на който техният свят е просъществувал много дълго. И легионите са били остана на тази стратегия. Римляните са са умели да създадат всяваща ужас войска, чиято тайна е била непрекъснатата тренировка. Военна машина за всяване на страх. И всичко това за да не трябва да се сражават. Защото такава войска е истинска възпираща сила. Така политиката, която Римската империя винаги се е стремяла да прилага на практика, е била да придобива повече власт и да използва по-малко сила. С други думи, посланието към врага е било следното. Готов съм за бой и съм много силен ако ме предизвикаш, ще те унищожа. Си и ви спацем, пера белум, ако искаш мир, готви се за война. Много ясен пример за употребата на властта ни дава по изключително красноречив начин случилото се в Масада през 73 г. Сейл Хере, юдейското въстание, избухнало в Палестина, юдая е до 135 г. Сейл Хере и Сирия, Палестина след това – било потушено и отдавено в кръв. Малки групи бунтовници избягали и отишли да се укрият в отдалечени области на провинцията. Така в Масада през 66 г. Сейл Хере хиляда зилоти. Едно. Мъже, жени и деца се барикадирали на едно непревземаемо място. Дворец крепост на върха на висока 400 метра скала с стръмни склонове от всички страни. И днес, още при вида на крепостта, човек остава поразен. Тя изплува като айсберг от дяволската равнина на Мъртво море. Веспасиан изпратил там цял легион, десето римско фретензис и подкрепление от още 7000 души. Легионът обградил острова на Масада и разположил там 8 лагера с легионери. Можете да си представите логистичните трудности, свързани с издръжката, продължила месеци, може би две години, не е съвсем ясно, на 13 000 души в най-сухата пустиня на планетата трябвало да се доставя вода, храна, дървен материал. Но обсадата сама по себе си не била достатъчна, посланието трябвало да бъде ясно: Ще ви заловим където и да сте. Така че построили дълга рампа от седименти, пясък и стволове на дървета, доставени кой знае откъде, която се изкачвала нагоре и по която можело да се стигне под стените на двореца крепост изтласкали по рампата дървена кула с колела, 80-етажна, снабдена с стеноломна машина, Ерис. Когато на следващата сутрин римляните разбили стената и нахлули в масада, всички зилоти се били самоубили. Новината се разпространила навсякъде, благодарение и на описанията на Флави и Йосиф, 2, и била предупреждение за всички, че който се опита да се бунтува в провинциите, ще бъде унищожен. Издръжката в продължение на месеци на цял легион в пустинята изисква много големи разходи, особено ако трябва да се заловят само хиляда души. Но ползата, която ще се извлече от това, ще бъде огромна. Вече никой в империята няма да посмее да се опълчи и следователно ще се избегнат други разходи, още по-тежки. Освен това, тъй като римската власт ще се увеличи и в последствие неприятелите няма да посмеят да се бунтуват или нападат, Хората ще приемат имперския закон и Рим ще стане още по-могъщ. По този повод Едуард Лютвак, голям експерт по римска военна стратегия, обръща внимание, че всеки път, когато успешно е залагал на властта, Рим е придобивал още по-голяма власт. Когато обаче трябва да се използва войската, следователно силата, нещата са по-различни. При едно сражение загиват много войници, които са били обучавани и тренирани дълго време, а това е разход. С други думи, силата се изразходва с времето и те прави по-слаб. Напротив, властта, ако е използвана добре, се увеличава прогресивно и намалява разходите. Римляните знаели това и въпреки, че притежавали най-мощната войска в античността, я използвали предпазливо само в крайен случай и посвещавали дните си на други битки, които не изисквали да се мобилизират легионите, битките на разобеждаването. Едно, Привърженици на обществено-политическо и религиозно учение в Юдея. Бележка на преводача стрелка нагоре. 2. Тайтас Флавиус Юсепхус, първи век. Сел Хере, писател, историк, политик и римски воин от еврейски происход. Бележка на преводача стрелка нагоре. Тайната за силата на легионите. Никой, както твърди Лютвак, не си помислил да набере нови войници през януари. И да ги изпрати в Ирак през ноември. Минавали поне две години преди новите набори да могат да видят лицето на врага. Дълго ги обучавали и тренирали, за да станат военни професионалисти. Всеки легионер представлявал истинска инвестиция. Така че разбираемо е защо никога не ги изпращали на първата линия. Освен това, през императорската епоха не се насърчавали геройските постъпки. Те били част от гръцкия свят или от този на германите и келтите прочут е станал отговорът на Сципион Африкански, даден на противник, който го предизвиквал за индивидуален бой. Майка ми ме направила военачалник, а не обикновен боец. Но когато римляните решавали да се сражават, били безмилостни. Всъщност те разбирали, че употребата на сила има една единствена цел. Следователно, трябвало да я използват по възможно най-брутален и бърз начин, за да достигнат за възможно най-кратко време до мира за империята. Римляните можели да си го позволят, защото нямали телевизии, нито обществено мнение, което да настръхва при вида на убити цивилни. Така че те били способни на престъпления срещу човечеството, както биха ги определили днес, с нечувани измерения. В това отношение техният свят е бил много по-различен от нашия. Има едно нещо, за което никога не мислим, но то обяснява и бруталността при сблъсъците в Европа и Средиземноморието, тогава имало много гори, обширни, малко населени пространства, малки селища. Общо жителите на империята вероятно били стотина милиона. Съвсем малко. На практика два пъти колкото Италия на територия, която се простирала от Средиземноморието до Северна Европа и Азия. Следователно, малко на брой сражения позволявали да се завладеят цели региони или да се прогони врага за дълъг период било все едно да спечелиш финалите с един единствен матч, без да участваш в шампионат. И римляните били разбрали, коя е най-добрата система за постигане на тази цел – войската от професионалисти. Но какво всъщност защитавали легионите? Не императора или градовете, а римската система – от търговската мрежа до финансите, от културата до начина на живот. Империята гарантирала спокоен живот. Всички основни блага, храна, Вино, секс, къпане били ефтини. Всички знаели да четат, да пишат и да правят сметки. Всеки ден имало забавления, безплатни или почти надбягвания с колесници, театрални представления. В сравнение с племената в горите, римляните били със светлинни години напред. На варварите всичко това трябва да е изглеждало като истински рай. Затова оказвали натиск по границите, не за да разрушат империята, а за да бъдат част от нея. Точно както тези, които живеят днес в третия свят, не искат да заличат Нью Йорк или Запада, а да си сложат джинси и маратонки и да живеят в системата с всички нейни привилегии. Това желая ли варварите, които се струпвали по границите на империята? Грешка е да се мисли, че целта им е била да я разрушат. Чукали на вратата, за да влязат и да участват в празника. Това искали, например, готите, искали земи, на които да се установят, и с времето успели да ги получат, Италия станала Остготско царство. Прочутото разграбване на Рим не било продиктувано от желание да зачеркнат римската цивилизация, а напротив, било отмъщение на Вестготите, защото император Онори отказвал да им даде земи. Най-накрая те се установили в Южна Франция и Испания. Така постъпили и вандалите, бургундите, франките, англите, саксонците, Лонгобардите, които се заселили в различни области на Европа след падането на Римската империя. Падане преди всичко административно, защото в ежедневието стилът на живот си оставал римският, с пътища, фрески, терми, конни надбягвания, макар и вече в пълен упадък. В действителност всички варвари, навлезли в Европа, в крайна сметка направили това, което винаги били желали, цивилизовали се. Никакво номадство вече, никакви коли и шатри, а удобен живот в сградите на града. Променили начина си да се обличат, да се хранят. Привличало ги западното общество, онова, което днес ласка хиляди хора отчаяно да иммигрират, прекосявайки Средиземно море или границата между Мексико и Съединените щати. То съществувало още тогава, но имало друго име – Римска империя. В продължение на векове легионите по границите отблъсквали варварите по единствения възможен начин Силата и преди всичко заплахата да я приложат всеки момент. Но колко е струвало това на римския дънакоплатец? Едуард Лютвак дава следния отговор. Една стратегия се измерва на основата на това колко сигурност дава на колектива. В случая с Рим той дава пример с Калигула, който се помни като жесток диктатор, но в действителност, според Лютвак, като администратор е бил стратег. От най-висока класа. По негово време цялата империя е била пазена от 25 легиона, т.е. малко повече от 130 000 легионери и подобен брой помощни войници. Общо малко повече от 250 000 души. Те наистина са малко, за да защитават цялата империя. Въпреки че по времето на Калигула Британия още не влиза в нея. На всички тях заплащането било прилично, били хранени добре, имали лекарско обслужване, болници. Най-много средства отивали за пенсиите. Но идеята, че една цяла империя, която покрива три континента, е защитавана от войници, които едва изпълват два или три футболни стадиона, е нещо невероятно и единствено по рода си в античността. Войската се издържала от данъците. И в епохата на империята всичко било организирано така, че да носи пари. Освен това, със съоръжения като Адриановия вал и системата от ограждения, ровове и укрепления, империята намалила още повече броя на войниците, които да разполага покрай границите в тези зони. Следователно, намалила и разходите, валът на Адриан в някакъв смисъл представлявал войник-робот, който заменял легионерите, точно както правят машините в промишлеността. По-късно, когато възприели различна система за контрол на границите, не вече една защитна линия, а открита граница с войска, надробена и разгърната в дълбочина, разходите се увеличили точно когато е имало по-малко пари на разположение. Тогава започнал опадъкът. Следователно, римляните били успели да намерят начин да контролират разходите за защита на империята, а оттам и на римската цивилизация. Нощта, след като завършва сблъсъкът, римската войска напуска бойното поле. Но не преди да издигне паметник от трофеите. Изрязали са ствол във формата на пето римско, отгоре са му закачили шлем, щитове и няколко оръжия на враговете, докато се е получило военно плашило, посветено на победата. След ритуалите и церемониите за благодарност, легионерите си тръгват, като оставят само неприятелските трупове, над които вече се въртят няколко гарвана. Центурионът Магн сега е отново в Могунциак. След завръщането в казармата, най-накрая всички са свободни да излязат. В уличките и по пътищата се чуват викове, смехове, празнична музика звучи в почти всички заведения, легионерите празнуват победата. Когато центурионът минава покрай една таверна, жена с голяма чаша вино в ръка обгръща врата му, целува го и се опитва да го вкара в заведението, но той грубо я отблъсква. Маг наистина няма да участва в празника на града, има много по-важна лична среща. По средата на голяма улица в центъра на града забелязва надписа на заведение, осветен от мъждукащата светлина на лампа. Там е нарисуван мъж, който се качва на върха на планина. Изображението му служи за ориентир. Малко по-нататък има анонимна порта. Тя е на триетажна къща. Магно отваря вратата и влиза. Изведнъж шумовете от празника в града заглъхват. В полумрака вижда стълба, която води до горните етажи при всяка негова стъпка стъпалата проскърцват. Когато стига най-горе, вижда светлина, която се процежда изпод една врата. Тук е. Това е мястото. Решително натиска дръжката и отваря. Вижда се елегантно подредена стая. Бронзови лампи въглите образуват островчета от светлина, които разкриват част от обзавеждането, два сгаваеми стола с кожени ленти, мраморна масичка, подобни на килими тъкани, без съмнение ориенталски, закачени по стените и навсякъде много фрески. Таванът е висок като в мансарда, с видими гради, модерен елемент, малко необичаен за римската епоха. На масичка до леглото е поставена скулптура от синьо стъкло. Представлява красив, стилизиран гълъб, кацнал на земята с затворени криле. Опашката му е пречупена. Пречупена е нарочно. Всъщност, това е шишенце с парфюм. В римската епоха стъклодувите са създавали шишенца във формата на птица с много дълга опашка, които са малки шедьоври. Във вътрешността им са сипвали парфюм и после са запечатвали всичко, като разтопявали края на опашката. Жената, която ще използва парфюма, ще трябва да я отчупи, точно както днес се прави с стъклените ампули. Доста от тези флакончета са се запазили като по чудо непокътнати и са изложени в някои музеи. Странно е, че идеята, не толкова формата, не е била възприета от някоя голяма марка на парфюми днес. В дъното на стаята, Магн, най-сетне, забелязва жената, с която има среща. Първо вижда зелените й очи, които се взират в него отдалече. После усмивката на плътните устни, обрамченото от русите коси лице. Очите на Центуриона обгръщат смилувка тялото, излегнато елегантно на диван под двоен прозорец. Тя е жена от местната знатна прослойка, с която центурионът има пламенна връзка. А това е тяхното любовно гнездо. Облечена е с туника от прозрачна коприна, която оставя открити големи части от тялото. Намеката светлина на лампата въгъла кожата и изглежда като посипана с златен прашец. Не си разменят нито дума. Очите са тези, които говорят. Центурионът се приближава до лампата и я загасва. После се обръща към нея. Тя междувременно е станала. Сега само светлината от прозореца осветява тялото й. Магн стои пред нея, свалил си е туниката и диша дълбоко, сякаш изпитва глад за въздух. Ръцете му смъкват туниката й и препускат като коне по прерията на кожата й. Но докосването е леко като перце. Същите тези ръце, които убиваха, сега са способни на най-нежен допир. С просто движение – Магн освобождава стропхиум, а римския сутиен. Той представлява лента от много фина еленова кожа, която притиска бюста и го поддържа. Сега той е на земята и освободените гърди докосват центуриона и сякаш го търсят. По същия начин Магн развързва връзките на белето на жената. Гащички от много мека кожа, чиято предна част е украсена от много дубчици, описващи арабески и геометрични фигури. Беле от този вид е намерено от археолозите и ни кара да мислим, че нищо не се е променило за 2000 години. Двете тела се прегръщат. Нейните ръце се плъзгат върху белезите му, неговите върху женствените и форми. Светлината, която влиза през прозореца, милва телата им и съпътства желанието им. Сега жената е върху центуриона и формите й се открояват под гредите на тавана. Зелените и очи му се усмихват. Това е една от най-нежните и чувствени картини в тази нощ, която той няма да забрави никога. Можеше да не бъде тук. Можеше да е вече кремиран и тялото му да е превърнато в прах и обгорели кости, ако онзи удар в главата го беше поразил с повече сила. Затова се отдава още по-пламенно на уханията и чувствата на нощта. Сутрешното слънце ще ги завари все още прегърнати. Милано. Еманципацията на жената. Търговецът на Кехлибар. Малък конвой от коли пресича гора с тъмни и много високи дървета. Като в антично танго, вятърът сграбчва клоните им и силно ги разклаща. Звукът, който акомпанира техния лъкатошен танц, е непрекъснато свистене, напомнящо далечен вой. Изглежда така, сякаш всички вълци в тези безкрайни гори са започнали да вият едновременно. Човекът, който кара последната кола, е с напрегнато лице. Продължава да хвърля притеснени погледи нагоре, както надясно, така и наляво. Но тъмните му очи се спират и на нивото на стъблата на дърветата и се взират в гъстата гора, за да видят дали там вътре не се движи нещо. Вървим на юг, успоредно на границата, която не е далеч. В тази област нападение на Германия е винаги възможно, но е малко вероятно. По пътя непрекъснато преминават патрули, освен това постове с стражи на кон са разположени на малко разстояние един от друг на стратегически места. Човекът го знае, минавал е много пъти от тук. Притеснява се не от това, което е навън, а от това, което е вътре в колата му – кихлибарът. Той е търговец на Янтър. Но толкова ценен товар, истинско съкровище, не е превозвал никога до сега. Нашата сестерция, вече сте го разбрали, е преминала в неговите ръце дали са му е като ресто, когато си е взел чифт нови сандали от Дюкян в Могунцияк. Продавачът пък я е получил от Центурион, дошъл да купи едни красиви женски бродирани сандали. За годеницата, така казал, търговецът е влязал в Дюкяна няколко минути след това, навръщане от дълго пътешествие отвъд границата. Старите му обувки напълно са се износили, но си е струвало. През това пътуване е успял да придобие парчета кехлибар с невиждано качество и размери. Защо кехлибарът се харесва толкова много на римляните? Кехлибарът идва от балтийските територии. Местните народи го събират по своите ледени брегове. Никой римлянин не рискува да отиде до там. Прекалено опасно е, но съществува широка мрежа от дребни местни търговци и преносвачи, които като мравки доставят парченцата кехлибар до Римската империя вървят по пътеки, които само те познават и които образуват пътя на Кихлибара, европейският еквивалент на пътя на Коприната. По него минават милиони сестерци, истинско червено злато, което се стича към римската цивилизация. То пристига в Аквилея, важен военен град на империята, недалеч от днешния Триест. Тук обикновените парченца в каменена смола се превръщат в шедьоври на ювелирното изкуство. Всъщност янтерът не е открит от римляните, бил е вече ценен преди 6000 години. Дори микенските жени и царе са украсявали телата си с кехлибарени накити. Така са правили и египтяните, и гърците, и етруските. От смолата се изработват пандантиви, колиета, пръстени, зърчета за игра, малки предмети за туалета на жените, кутийки за цветните прахове, за лицето или чинийки във форма на мида с пластинка за кремовете. Също и съвсем малки статуетки. Към тях и техните високи цени са насочени стрелите на плини и стари. Една статуетка от Кехлибар, макар и малка, е по-скъпа от живи хора и то добре сложени. Защо янтерът се харесва толкова? Заради цвета му, заради това, че се среща рядко, но преди всичко заради електростатичните му свойства, които в античността трябва да са изглеждали магически. Ако го потъркате, се наелектризира и привлича косите или космите на ръката напълно свръхестествено свойство. Гърците го наричали електрон. Оттам произлиза нашата дума – електричество. Търсен е от римляните, защото му се приписват и лечебни свойства. Като добър наблюдател Плини и Стари, голям естественик, загинал в Помпей при изригването на Везови, с дълга военна кариера зад гърба си, вероятно се е сражавал и срещу хатите, потвърждава това предположение. В своята натуралис история, едно, известен природонаучен, почти енциклопедичен трактат, той пише «И днес още селенките, които живеят отвъд реката, поносят украшения от кихлибар за красота, но и заради техните лечебни свойства. Вярва се, че той лекува възпалението на сливиците и болестите на гърлото». Кихлибарът очарова. Днес все още е разпространено вярването, че от него минава главоболието, че гони кошмарите всичко това може би заради насекомите, които е пленил в себе си. Те, както е известно, са умрели преди 45 милиона години, когато капките смола, произведени от праисторическите дървета, са ги обхванали в вечна преградка. Ние го знаем благодарение на научните изследвания, извършени от палеонтолозите. Но какво обяснение дават римляните за тези насекоми, Оставаме очудени как плини и стари намират точното обяснение в епоха, в която думата Фусили още не е съществувала. Удоволствие е човек да проследи неговата рационална и дедуктивна мисъл, като на инспектор Коломбо. Кехлибарът се ражда от лимфата, която капе от вид бор. Че е Бор, го доказва миризмата му, когато се потърка, и фактът, че гори точно като на смолена факла, и издава същия аромат че първоначално е течен, го доказват и някои тела, които се виждат във вътрешността му, като мравки, комари и гущери. Те са се залепили и после, когато се е втвърдил, са останали затворени вътре, това е обяснението на един умен римлянин. Много негови са народници обаче, биха ви дали тълкование, свързано с митологията. Парченцата Кехлибар са сълзите пролети от хелиадите, дъщерите на Хелиос, заради смъртта на Фаетон, който пожелал да използва колесницата на Хелиус и паднал в река По. Не случайно се споменава По, защото всъщност до там стига пътят, който тръгва от Балтика. Очевидно нашия търговец не си задава тези въпроси. Той желая само да продава и да си гледа бизнеса и е много способен. Успял е, благодарение на един германски информатор и на много добри контакти, да получи парчета необработен кехлибар, много редки, като ги е отклонил от класическия им път, за да стигнат до него. Той самият е чакал на границата на империята. И си е струвало. Качеството е най-доброто. Кехлибарът е от разновидност, наречена фалерном, защото има същия цвят, като това ценно вино. Прозрачен е и напомня на варен мед. Едно естествена история – лад. Бележка на преводача – стрелка нагоре. Когато стоката се състои от хора. Колите с роби. Сега търговецът има само една цел: да стигне колкото се може по-бързо в Италия, за да продаде своя ценен товар. И този път в гората не му харесва изобщо. Затова се е присъединил към конвой от търговци на роби с техните каруци клетки, вътре в които са наблъскани десетки германи. Стражите, които придружават и контролират колите с човешката стока, би трябвало да разколебаят евентуалните нападатели. Да разгледаме тези коли. Ако искаме да направим сравнение с модерните магистрали, би било лесно да ги причислим към големите камиони, пълни животни, които от време на време задминаваме. Колко пъти сте се питали? Къде ще свърши тази овца, тази крава или това прасе? Почти винаги подозирате, че им остава малко живот и скоро ще отидат в друг вид, в някой супер или в някоя месарница. После давате газ, камионът изчезва зад гърба ви, и забравяте за тях. Същото въжи и за римлянина. Колко пъти мъж, жена или дете са виждали да минават покрай къщата им тези коли с човешка стока? Много често, сигурно са се заглеждали в тях, било им е любопитно да видят лицата на робите. После, вероятно, са се връщали към ежедневните си работи. Робството е нещо съвсем нормално. Никой не се скандализира. И това е една от големите разлики между нас и Римската империя. Но то съществува и днес свързано с секса или с работата на полето. В демокрация като нашата, която се притеснява дори за правата на кучетата или котките, това е нетърпимо. Чудовищно е, като си помисли човек, че още съществуват пазари на роби. Но е още по-чудовищно, че има хора, готови да купят хора или да ги експлуатират. В някакъв смисъл търговците на роби и техните клиенти никога не са изчезвали. Те са още сред нас и не приличат на чудовища. Често този, който се възползва от момичетата рубини на секса или от работата на нелегалните иммигранти, има вид на съвсем нормален човек и може би седи в ресторанта на съседната маса. Приближаваме се до конвоя от четири коли с човешка стока. Парадоксално е, но тази сцена никога не се описва в учебниците по история. Първото нещо, което поразява, са самите коли. Скърцат и се клатят, разтрисайки се и при най-малката вглъбнатина. Колелата нямат спици, те са плътни, приличат на кръгли маси. Решетките са от желязо, а в колата с децата са от дърво. Да огледаме хората в колите. Те са германи. Всичките са с мръсни коси, често разрошени, особено жените. Но изглежда, че това вече не ги интересува. Телата им са полуголи и също мръсни. Малкото им дрехи са разпокъсани и изцапани. Те са само жива стока – на път са от много време и никой не е помислил да ги изкъпе. Може би миризмата им поразява най-много. От колите се надига остра и пареща смрад. Робите не само не са се къпали от дни, но откакто са тръгнали сутринта, не са се спирали за своите нужди, които извършват на място. Разбира се, очите ни търсят техните, но почти не ги виждат. Всички са обърнали гръб на решетките, сякаш искат да се скрият от света. Някой са прави, други са седнали. Никой не говори. Погледите им са забити в земята, победени от съдбата, която внезапно ги е превърнала от свободни мъже и жени в предмети. И знаят, че от сега нататък животът им ще бъде изпълнен със страдания. До смъртта. Може би скорошна. Как бихте се чувствали вие? Поразява преди всичко мълчанието на децата. Приближаваме се до тяхната кола, най-малката. Никой не плаче, нито протестира. И техните сълзи са свършили има едно свито на пода, неподвижно. Това телце, в това положение, без никой наоколо, който би могъл да му помогне, обобщава и показва цялата безчовечност на робството. Той излъчва силно страдание, от което ви се къса сърцето. Може би най-ужасното нещо, което сме видели в това пътешествие. Отчаянието на дете, превърнато в роб, няма измерения, то е все едно, че бъдещето вече не съществува не само за него, но и за цялото човечество. Мъже, жени и деца се придвижват напред в мълчание към своята нова съдба. Не може човек да не си помисли за други конвои, които почти 2000 години след това ще минат по обратния път по същите тези земи, но по релси и ще возят изпращани на унищожение хора. Едно момиченце ни наблюдава. Личицето му е оградено от решетките като срамка. Не можем да разберем какво изразява погледът му. Не е молба, не е гняв, не е тъга. Взира се в нас и толкова. Това е погледът на човек, който няма повече нищо в сърцето си. На неговата възраст би трябвало да играе с други деца, а то ще отиде кой знае къде, може би да ослажда нощите на някой гръцки бакалин. Или, още по-лошо, в някой бордей по бреговете на Далмация. Един от стражите се приближава до нас и ни отстранява грубо, като ни гледа на криво. Спираме се. Обърнатото към нас ангелско лице постепенно се отдалечава. Търговецът на Роби никога няма да свикнем с тази гледка. Но възможно ли е никой римлянин да не презира търговията с човешки същества? Всъщност, има една фигура, която римляните презират. Това е Манго, търговецът на Роби. Човек, който може да се обогати невероятно много. Човек без скруполи както ще видим сега. Вратата на една покрита дървена кола, доста подобна на каравана, се отваря и отвътре изкача манго, който хвърля поглед към малкия конвой. През отворената врата виждаме малко движещо се апартаментче с покрито с кожа легло, върху което седи русокосо момиче, без съмнение рубиня. Мъжът е с малки жестоки очи, дълъг нос, тънки устни. Коремът му е голям, като на човек, който се храни обилно. Има няколко пръстена, които показват, че сделките му вървят прекрасно. Всъщност, той никога не се спира. Често е по границите, където пристигат доставките от неговите сътрудници германи, които пленяват хора от други племена и после му ги продават. Или следва легионите при наказателните им акции по границите, или при нападенията. Тези, които пълнят колите му, не са само пленени неприятелски войници, има и жени и деца отвлечени по време на набезите на военните в селищата отвъд границата. А когато няма такива големи операции, съществуват други начини за снабдяване с роби. Търговецът изпраща свои съдружници в градовете да събират деца, изоставени от родителите им. Във всеки градски център има място, където през нощта или рано сутринта се оставят деца, храм, колона на някой ъгъл на улицата, сметище. Защо се изоставят децата, защото родителите не искат или не могат да ги задържат, прекалено бедни са, семейството е вече многобройно или децата са родени от проститутки. Има и нежелани деца в добрите семейства, когато има подозрение, че са плод на изневяра или чисто и просто защото не са от предпочитания пол. Често се случва на децата да се чупят ръцете или да се правят недъгави по друг начин, за да носят повече пари на този, който има нужда от малки роби-просяци. Освен това, има и отвлечени римляни, т.е. свободни граждани, за които се инсценира внезапно изчезване, например, когато са на път по работа. Ще имаме възможност да открием и това по време на нашето пътешествие в друга точка на Римската империя. Влизане в Италия. След няколко дни керванът преминава през Алпите и се готви да навлезе в Паданската долина. Преминали са проходите, като са се изкачили доста високо. Тук е студено планините още са покрити със сняг. Но никой не рискува да се качи там горе в римската епоха. Алпинизмът не съществува, нито и има любители на планината. На височините се гледа като на враждебни и крайно опасни места. До известна степен, както днес, се възприемат пропастите. Никой не поема риска да се катери по върховете, освен някой ловец на алпийски диви кози. Странно е, като си помислим, че там горе, върху ледниците, но в друга зона на Алпите лежи вече мумията на човека от Зимилаун, живял в праисторическата епоха и намерен с брадвичка, лък, стрели, дрехи и така нататък, в очакване да бъде открита. Представете си, че в епохата на римляните тя е там, сред ледовете, от 3500 години, т.е. повече от времето, което ни разделя от Рамзес, второ римско. Но ще минат още 2000 години, преди да бъде намерена и изследвана конвоят е преминал планинските проходи. Въпреки, че пленените германи са свикнали на суров живот, трима роби вече са мъртви от студа, глада и ужасните условия на транспорт. Други имат рани по глезените и врата от железните пръстени и на шийниците. Мангул си е изкарал яда заради изгубената печалба, като е набил с пръчка своите служители, макар да знае много добре, че те нямат вина. При всяко пътуване има смъртност сред робите. Сега, веднага след като започне слизането, има още едно последно препятствие за преодоляване митницата. Преодоляването на римската митница трикове и контрол. Римските митници са разположени на стратегически места в цялата империя не само по границите, както е логично да се предположи, но и между провинциите. Всяка стока, която влиза в тях, трябва да бъде таксувана, въпреки че идва от римска територия представете си дългите разправи и смитничарите, които търсят всякакъв претекст, за да изтръгнат пари. И сега се случва същото. Конвоят стои с часове. Законът е много прост. Онова, което е необходимо за пътуването, не се облага с мито. Следователно коли, волове, мулета, коне, куфари, дрехи и това, което е за усум проприум, едно, пръстени, лични бижута, документи, джобен слънчев часовник – е освободено от Мито. За всичко останало се заплаща. Наистина за всичко двама братя в малка кола спорят с Митничаря, който иска да таксува урната, съдържаща праха на баща им, която връщат в къщи, за да я погребат в фамилната гробница. Дори мъртвецът трябва да бъде обложен с Мито. Остава да се установи колко струва един човек. И точно за това е разправията. Първото, което ви искат митничарите, наречени портиторес, е списък с имуществото, което пренасете, така нареченото професио. Все пак митата, които налагат, са разумни, движат се около 2% от стоиността на предмета, като стигат максимум 5. Нещо съвсем различно са луксозните стоки. Куприна, скъпоценни камъни, ценни тъкани се таксуват до 25 на 100. Става ясно, че нашият търговец на Кехлибар ще трябва да извади голяма сума, но той, както се казва, предварително е пресметнал разхода, защото е опитен човек. Дал е да се разбере, че иска да говори на четири очи с началника на митницата. Штом се е качил в малката покрита кола, последният е получил хубава сума златни монети за проверение до момента кехлибар, както и красиво голямо парче, за да се прекрати проверката. За да направиш прекрасен накид на женати, му е казал търговецът очевидно най-ценните и големи екземпляри са добре скрити отдолу и са обягнали от вниманието на митничарите, които са проверили само тези от средното качество, поставени от търговеца на видимо място. В действителност, това е игра и от двете страни. Митничарите знаят прекрасно, че ако продължат контрола, ще изкочат по-скъпите парчета, но си затварят очите. Официално началникът е накарал търговеца да плати голяма гранична такса, Предостатъчна и забъкшиш за колегите. Търговецът знае, че е платил само част от митото, като е спестил останалото. И най-сетне, младата съпруга на митничаря ще има прекрасен накид. Така всички са доволни. В интерес на истината, това не е първият път, в който двамата се срещат. И винаги е съществувало мълчаливото съгласие, контролът да не се извършва до край. Изглежда, че нищо не се е променило за 2000 години началникът на митницата слиза от колата и дава нареждане на подчинените си да поставят печат върху професио, то, с което се разрешава преминаването на търговеца на Кехлибар. Малката кола излиза от конвоя и продължава пътя си. Веднага след това се чуват ликуващите викове на един митничар. На дъното на турбите на някакъв молетар, спрян на границата, е открил прекрасни сребърни чинии. Ясно е, че разчитайки на своя скромен и безличен вид – човекът се е опитвал да пренесе луксозни предмети. Откраднал ли ги е? Или го прави за своя господар, който иска да избегне контрола? Не знаем. Знаем само, че в този случай нюхът на митничарите е възнаграден. Годините опит им позволяват да разберат, че някои пътници, привидно бедни и невзрачни, крият много изненади и са се научили да ги разпознават. Сега какво ще се случи? Законът е прост, всичко ще бъде отнето. Но и ще може да бъде откупено, естествено, на цена, определена от митничарите. Което ще рече, най-малко двойно на стоиността на предметите. Едно лично ползване, лад. Бележка на преводача, стрелка нагоре. Криене на робите. Положението с колите с роби е съвсем различно. Мангол ходи нервно нагоре-надолу, притискайки митничарите, защото неговата стока се разваля на студа но с това само засилва педантичността на контрола. Изнервени от грубия му и арогантен тон, митничарите започват да ровят навсякъде, даже и в личния му багаж, за да търсят недекларирани предмети. Претърсват дори стражите и целия персонал на конвоя. Манго не е притеснен от контрола. Той е чист, знае, че няма да намерят нищо. Смъртта на онези роби е намалила печалбите от продажбата и за това сега прекарва две рубини като свои близки. Едната е русото момиче, което видяхме на леглото в колата. Другата е момиченцето с втренчения поглед. Облякал ги е в хубави дрехи и ги е накарал да седнат в колата отпред до него. Твърди, че са неговата жена и дъщеря. Избрал ги е, защото са най-ценната му стока и на пазара ще вземе много за тях. И двете са красиви. Освен това, може да е сигурен, че ще мълчат. Едната е тероризирана и му се подчинява напълно заплашил е, че ще я убие. Другата никога не говори. Този трик е минавал много пъти, но е рискован. В това отношение римският закон е недвусмислен, както напомня Лайанъл Кесън, професор в университета в Нью Йорк и голям експерт по пътуванията в античността. Ако на границата някой се опита да прекара тайно роб, представяйки го за член на семейството, и този роб разкрие истинската си идентичност, тогава бива освобождаван на мига и става свободен човек. Началникът на митницата гледа девойката и момиченцето и се изпълва с подозрение. Нормално е търговец на роби да притежава хубава съпруга и дъщеря. Но има една озадачаваща подробност. В колата е видял само едно легло. То е тясно и за сам човек, какво остава за двойка. И освен това, къде спи момиченцето, няма място дори на земята. Разбира, че нещо не е както трябва. Наблюдава двете, седнали на капрата на колата, и е поразен от празния поглед на детето. Това е поглед, който не се забравя. Началникът на митницата разбира всичко. Но как да я освободи? Трябва тя да каже, че е Рубиня. Тогава му хрумва нещо. Сваля си шлема. Приближава се до момиченцето. Усмихва и се и тихо подхваща приспивна песничка на езика на германите. Тя е една от тези, които неговата съпруга, младата жена, която ще получи наките от Кехлибар. Пее на току-що родената им дъщеричка. Съпругата му е освободена Рубиня и тя произлиза от Германия. Обаче е трудно да се каже дали от племе, близко на това на момиченцето. Народите на Германия са толкова многобройни, имат многобройни диалекти и различни обичаи, но езиците им все пак си приличат. Кой знае дали ще накара детето да се отпусне? Началникът на митницата се взира в очите му и запява първата строфа – но не се случва нищо. Запява втората. Нищо. Опитва се да започне третата, шепнейки я нежно на ухото на момиченцето. Сега то го прегръща с малките си ръчички. Сега очите му са светнали. И извиква на висок глас майка си. Съдбата му внезапно отново се е променила. Началникът на митницата го взима на ръце, после издърпва и девойката съпруга в сградата на митницата. Манго се опитва да ги задържи, после се нахвърля върху тях. Спира се обаче, когато други двама митничари, проследили сцената, изваждат мечовете и ги опират в гърдите и гърлото му. Той вдига ръце и отстъпва към колата. Разбрала е, че играта е свършила. Освобождаването. Колоната от коли официално е спряна и е наредено да се отмести в края на пътя, за да не пречи на преминаването на другите. Извикана е жената на началника на митниците когато влиза в стаята офис на съпруга си, тя заварва там онова момиченце с тъмно сини очи и руси разрошени коси, увито в одеяло и с чаша мляко в ръка. Достатъчни са няколко ласкави думи на жената на неговия език и момиченцето се хвърля в прегръдките й. Не е нужно много, за да го накара да й каже, че Манго не е нейн баща и че русата девойка не е майка. По-трудно е да накара да говори девойката, която е парализирана от ужас но и този път съпругата на митничаря и езикът, който ги свързва, постепенно разчупват леда. И двете са били пленени в центъра на Германия от ловци на хора от техните племена, които после са ги продали на този търговец на Роби. Началникът на митницата, след като събира своите хора, отива при Манго и официално му отнема правата над двете рубини, като ги освобождава на мига, както предвижда законът. Мъжът облещва очи и почервенява от гняв, но не може да направи нищо. Заплаща своето мито и нарежда на колоната да тръгне. Клатушкайки и се и с резки подскоци колите, клетки възобновяват пътуването си към Паданската долина. За трешетките никой не се обръща. Всички са в очакване да разберат каква ще е тяхната съдба на първия пазар на роби, който вече не е далеч. Въпрос на няколко дни. И така, конвоят със своя товар от съдби се отдалечава, скърцайки, завива и изчезва. Проследяват го тъмно сините очи на едно момиченце, което се притиска до новата си майка. Да, началникът на митницата го е разбрал. Неговото семейство днес се е увеличило с още един член. Какъв е бил Милано тогава? Търговецът на Кехлибар пристига най-сетне в Паданската долина. Можел е да отиде в Аквилея, където съществува процъфтяващ пазар на тази стока. Но е предпочел да мине от тук, защото има много добър клиент за неговите парчета необработен янтар. Това е една от най-видните фамилии на древен град Симе – Медиолан, т.е. Милано. Естествено, площа на Милано в римската епоха не е сегашната. Достатъчно е да се каже, че мястото, на което ще бъде изграден замъкът с днес, в абсолютния център, в епохата на Траян, е още извън градските стени, в полето. Въпреки това, Милано е важен град на шахматната дъска на Италия по времето на императорите. Била е изключително полезна тилова база в кампаниите на Юлий Цезар, а по-късно, август, е наредил да бъде опасан с дълга защитна стена. Размерите му поставете в редица 6-7 площада, като този на катедралата, и ще го прекосите от единия до другия край на републиканските му стени. Следователно, той не е грамаден, но си има всичко форум. Терми красив театър, дори дълъг цирк за надбягвания с колесници и коне вътре в периметъра на селището, нещо необичайно за римските градове. Обикновено всичко това е извън тях. Затова пък амфитеатърът за гладиаторски борби, който отговаря на днешния стадион Меаца, Сан Сиро, през римската епоха се намира извън градските стени. Това означава, че миланците трябва да излязат през една от портите, за да посетят зрелищата. Медиолан е романизирано келтско име. Всъщност, селището е основано 7 века по-рано от племето Инсубри. Според някои учени, то е наречено Медиолан, едно, тъй като се намира в средата на обширна мрежа от пътища. И още от самото му възникване центърът му е съответствал горе-долу на сегашния, с площада на катедралата. Тогава очевидно не е имало никаква мадунина, 2, която да се извисява в небето. На нейно място обаче вече се издигала друга свещена женска фигура във вътрешността на важен храм. Това е била статуята на Белизама, богинята на изкуствата и занаятите, свързани с огъня. Гръцкият историк Полибий, живял около 200 години преди раждането на Христос, я е уподобявал на Минерва. В нейния храм, катедралата на келтската епоха, се намирали много почитаните военни знамена на галите субри, наречени непоклатимите заидващия от дълъг път Милано, има приветлив вид. Дълга линия от ниски стени, над които се издигат кули на равни разстояния. Стълбовете дим, извисяващи се отвъд древния защитен пояс, говорят за изпълнен с живот град. Нещо, което радва търговеца на Кехлибар, изморен от дългия път и жаден за хубава баня, и го подтиква да подкара по-бързо колата. И ето, че тя се превръща в точица, в далечината, Бързо погълната от една от портите. Едно. Медиус на латински език означава среден. Бележка на преводача стрелка нагоре. Две. Така миланците наричат статуята на богородица на върха на Миланската катедрала. Бележка на преводача стрелка нагоре. Атмосфера в стил, улица Монте-Наполеоне в Медиолан. Едно. Намираме се в зоната на театъра, предшественик на театъра Ла Скала който ще възникне недалеч от тук. Сестерцията отново е сменила собственика си. Сега е в кисийката на член от онази високопоставена фамилия, която е приела търговеца. Били са много около масата, когато той е представил своята ценна стока. Но още в онзи момент сестерцията не е била вече в него. Достатъчно е било да плати на роб от семейството, за да пази колата му, спряна на входа на града, и ето, че тя е станала притежание на друг сега е в чантичката на една от дъщерите на богатия миланец, който е купил кехлибарите, за да направи от тях бижута. Тя е красива жена, висока, слава. Черните и коси са увити в сложен кок на тила и са подредени в фараонова фризура, която се издига над челото, като образува висока структура, напомняща папска тиара. Поддържа е лека дървена рамка, покрита с черна коса, донесена от Азия, истинска екстеншън, от римската епоха. Това, което изненадва обаче, са скъпите й и прекрасно изработени дрехи. Никой по улицата няма такива днес, бихме казали, че са дизайнерски. Тя е заедно с друга жена, нейна приятелка от същия ранг, както доказва облеклото й, което е подобно на нейното. Обувките им са от украсена парфюмирана кожа. Римляните знаели как да обработват кожата, така че да има много приятна миризма, идея, която днес никой не е възприел двете носят съвсем тънки туники, които обвиват телата им много преластително. Панделките от ярко-червена тъкан, стегнати на кръст между гърдите и талията, подчертават младежките им форми. Ако мъжете, които минават по улицата, ги гледат преди всичко заради физиката им, другите жени, надничащи през прозорците или от дъното на магазините, където работят, ги наблюдават заради дрехите им. И погледите им са завистливи. Поразява преди всичко тяхната пала, шалът, който покрива раменете им. Той е от най-фина коприна. Да се здобие човек с коприна с такова качество е много трудно и само богатите могат да си го позволят. Тя идва от много далечни места, както ще открием по-нататък през нашето пътешествие, извън Римската империя, направо от Китай, и е стигнала до тук благодарение на безкрайно предаване от ръка на ръка, от търговец на търговец преминала е през далечни горещи пустини, покрити с сняг планини и обширни тропически океани. Тази уникална дреха, като се има предвид нейната рядкост, би трябвало да бъде в някой музей, не тук на улицата. Очевидно е, че двете жени са от каймака на обществото на Медиолан, както става ясно и от двамата елегантно облечени роби телохранители, които ги следват на известно разстояние. Оставаме поразени от свободното им държане, от звънкия смях, от начина по който се спират да гледат и да купуват на металата, изложени в магазина, или бижутата на дребен за наечия на ъгъла на улицата. Двете плащат с непринуденост и лекота, която недвусмислено показва, че са заможни и че се наслаждават на възможността сами да боравят с парите си, без посредничеството на съпрузите или братята си. На нас тази сцена ни е позната – Днес присъстваме на нея всеки ден по елегантните улици на съвременния Милано, както и по тези на който и да е голям град. Но доколко е нормална такава сцена в епохата, за която говорим, свикнали сме с мисълта за суровите правила, които диктуват поведението на жените в римската епоха. Но тези двете явно не влизат в схемата. Тяхната независимост правило ли е или изключение? Едно. Една от най-известните улици в Милано седалище на най-големите модни дизайнери. Бележка на преводача стрелка нагоре. 2. Удължаване на косата чрез добавяне на чужди кичури от Анго. Бележка на преводача стрелка нагоре. Еманципираната жена. Това свободно поведение е плод на постепенното еманципиране на римлянките, започнало от преди няколко поколения. От времената на архаичния Рим когато жената е седяла тихо на табуретка, докато съпругът ти е излегнат в триклиниума, с наслада се е огощавал с гостите си, е минало много време. Сега законът разрешава на жените да управляват свободно семейните пари и семейното наследство, без изричното позволение на съпруга или брата. Жените се хранят излегнати на пировете, ходят в термите и, о, ужас, пият като мъжете, с което предизвикват гнева на някои автори женомразци – такъв е бил и моралът на обществото тогава, като Ювенал, който в своите сатири на едно място казва. Като змия паднала в бъчва, тя пие и после повръща. И съпруга ти, напълно отвратен от нея, въпреки че на мига се насилва да озаптигне си. Ювенал бил изключително жлъчен в оценките, които давал на независимите представителки на женския пол, прекалено свободни в неговите очи. По времето на империята независимостта им достигнала на практика нива, сравними с тези в днешното западно общество. Впечатляващо е да се види колко прилики с нашата епоха има от тази гледна точка и в отношенията в двойката. Като, например, развода. Ако мислите, че разведеният или разведената са фигури, типични за модерния живот, където са изчезнали някогашните семейни ценности, грешите. В римската епоха са стигали до още по-далеч напълно нормално е било, например, да се срещнат мъже или жени, разведени не веднъж, а няколко пъти. По това време да се разведеше толкова лесно, че много жени през живота си се развеждат и омъжват многократно. Като тук се намесва зестрата и историите стават достойни за сапунен сериал. Да се опитаме да разберем този свят на 2000-та година, от преди 2000 години. Разводи и никакви деца. Двете римленки продължават да вървят по улицата, докато не ги настига красив мъж. Облечен добре, с брилянтни обноски и подкупваща усмивка, той хваща под ръка жената с черната коса и продължава да върви с тях. Това е нейният нов годеник. След години на брак тя е наложила развод на по-възрастния от нея съпруг и сега си е намерила нов приятел, за когото иска да се омъжи. По-млад е и по-здрав от бившия, но е човек, който в очите на мнозина изглежда като ловец на зестра и той току-що се е развел и от известно време търси добра партия. Ловците на зестра са много разпространени в римското общество и се въртят като акули в търсене на плячка. До такава степен, че дори Марциал, първо римско, 10, говори за това. Чуйте го. Гемел иска да се ожени за Маронила. Желая я настоява за клева я, праща и дарове. Но толкова ли е хубава? Няма нищо по-грозно под слънцето. Е тогава какво го привлича в нея кашлицата. Под кашлица очевидно се има предвид лошото здраве, някаква болест, която вероятно ще я закара в гроба, така че Гемел, ловецът на Зестра, ще наследи цялото състояние на Маронила. Тримата изчезват надолу по улицата, като се смеят и говорят на висок глас, следвани неотлъчно от двамата мълчаливи роби Сенки. Както казахме, тази групичка изобщо не е рядкост в римското общество както не е рядко и обстоятелството, че никой от тримата няма деца. Не иска да има деца. Никой не създава деца. Всички се развеждат. Как така? Това е нещо, което се корени в миналото. По времето на републиката римският брак винаги е облагодетелствал съпруга, а не съпругата. При брака към Ману, едно, закрилата, Манус, на жената преминавала от бащата към съпруга, сякаш тя е предмет, домашно животно. Общо взето, жената сменяла бащиния контрол със съпружеския, до съвсем скоро имало традиция годеникът да отиде при бъдещия тъст и да поиска ръката на дъщерята. Това не било всъщност ръката, а, образно казано, властта над дъщерята. Не решавала бъдещата младоженка, а баща й. Ясно е, че при тези нрави римската жена не е могла да напусне мъжа си. Тя е била под неговата патрия по тестас, две, точно както са били и децата й. Обратно, мъжът е можел да се отрече от нея във всеки момент, по най-различни причини, дори и най-баналните. Постепенно, с края на републиката, тази форма на брак изчезнала, за да бъде заменена от формулата на брак Сайн Ману 3 при която властта над жената оставала в семейството, от което произхождала. Това вече означавало, че и съпругата можела да изостави съпруга си във всеки момент. И ако тя идвала от заможно семейство, а той не, над него непрекъснато тегнала за плахата да се окаже без средства за издръжка. Това давало на римлянката огромна власт и значителна независимост от съпруга. Освен това, римският сенат гласувал закон, който и позволявал да се разпорежда с всички пари и имоти, наследени от баща й. Преди това съпругът или братът били тези, които управлявали наследеното от нея богатство. С края на републиката жената станала в общи линии, независима економически и притежавала същите права в брака като тези на съпруга си. За да се разведат, било достатъчно един от тях да изрази това желание в присъствието на свидетели и двамата бивали разведени на мига. Значително по-експедитивно от днес, разводът станал толкова прост, че се разпространил като мазно петно и се превърнал в истинска епидемия от съпружески раздели. Както твърдял Жером Каркопино, един от най-големите изследователи на римската епоха ако погледнем известните личности от тогава, ще се изправим пред хора, развеждали се много пъти, нещо, което историческите книги не споменават никога. Ето някой от тях. Сула, на стари години, след като се бил развел четири пъти, се оженил за пети път за момиче, също разведено. Цезар, развел се един път. Катон, отически, развел се със съпругата си Марция и после пак се оженил за нея главно заради парите. Междувременно тя се била омъжила отново и новият и съпруг починал, като е оставил още по-богата. Цицерон. Изоставил Теренция, с която живял 30 години и от която имал деца, за да се ожени за момиче, много по-младо от него и много богато, Публилия. Отхвърлената съпруга обаче не паднала духом, а като еманципирана жена се омъжила още два пъти. В основата на тези сърдечни пориви Както разбрахте, често стояли парите. Това било така и защото в случай на развод жената можела да си вземе обратно цялата зестра без евентуалните средства, които съдията сметнел заредно да остави на съпруга за грижа за децата или като обезщетение. 1. Буквално с ръка – лад. Бележка на преводача – стрелка нагоре. 2. Власт на главата на семейството – бащата – лад. Бележка на преводача – стрелка нагоре. 3. Буквално без ръка, лад. Бележка на преводача стрелка нагоре. Свободни да имат повече мъже. Общо взето, богатата жена в императорската епоха и в епохата на Траян е индивид с власт в обществото. Тя е независима, по закон сама се разпорежда с имуществото си и освен това разполага с власт над съпруга си, дори да е известен, особено ако се е оженил за нея заради парите. Следователно не е случайно, че жените решават да подражават на мъжете и да се омъжват многократно. За първи път в историята, те го правят по избор, по любов, по изгода, но не защото им е наложено, както се е случвало на техните предшественички. В Некропола, открит във Ватикана, има случай с жена, Юлия Трепте, която поставила един до друг надгробните алтари на двама съпрузи. Кой знае как се е чувствал третият, ако е имала такъв? Това, което предизвиква смях, е, че за първия съпруг е направила много хубав ултар, знак за любов. За втория обаче е поръчала ултар с по-лошо качество, със съвсем кратък и банален надгробен надпис. Описвайки това общество, което изглежда по-напреднало от нашето в тези аспекти, се нека казва. Никоя жена не смяташе, че трябва да се черви. От срам, заради собствения си развод, тъй като дори най-уважаваните дами бяха възприели навика да броят годините си не по имената на консулите, а по имената на съпрузите си. Жером Каркопино, едно, е описал не без известен сарказъм, как се е променила римската жена от републиката до империята. Жената, която, преди, беше силно подчинена на властта на своя съпруг и господар, сега се е изравнила с него, прави му конкуренция, ако не властва над него. Била е поставена в режим на общност на благата, а сега живее в режим на почти пълно разделение. Тогава е била горда от своята плодовитост, сега се бои от нея. Била е вярна, а сега е непостоянна и покварена. Разводите й са били редки, сега следват един след друг в такъв бърз ритъм, че лекомисленото им редуване е равностойно, както казва Марциал, на практикуването на законно прелюбодеяние. Едно, Жером Къркопино, 1881-1970, френски учен, историк и археолог, изследовател на историята и ежедневието на Древния Рим. Бележка на преводача Стрелка нагоре. Спадът на ръждаемостта в Римската империя. Спадът на ръждаемостта е друга характеристика на този период, която съпровожда еманципацията на жената. Римското общество от поколение страда от подобно на днешното намаляване на броя на новородените. При нас причините се коренят в повишаването на възрастта, на която хората се женят, със съответното трудно забременяване, но и в цената на живота, от изключително скъпите апартаменти до заемите, колата, разходите, сметките и така нататък, което прави проблематично създаването на многобройно семейство. Освен това, съществуват и модели на живот, свързани с консумеризма при които парите се инвестират повече в качеството на живот, отколкото в деца, обратното на нашите баби и дядовци, които са възприемали децата в семейството като инвестиция за бъдещето, като истинска пенсия. А в римската епоха какви са причините? Не са ясни. Формулирани са много хипотези. Например, отравянето с уловото, съдържащо се в виното, което е малко вероятно за цяло население. Или може би съзнателният отказ да имат деца от страна на римските жени от високите слоеве на обществото, за да запазят стил на живот, свободен от принудите на майчинството, и младо и съблазнително тяло, неповредено от многократните бременности, между другото, както ще видим, много рисковани. Всъщност, във въртележката от бракове и разводи децата са представлявали голям товар но това са все обяснения, които са в противоречие с естествената склонност на жената да иска да създаде и отгледа дете. Следователно, причините не са ясни. Казахме вече това, но проблемът съществува. Както разкрива Каркопино, надгробните плочи, посветени на бездетния покойник от освободени негови роби, либерти, са заплашително многобройни. Естествено, империята има своите противоотрови. Например, във висшите класи се разпространява обичаят на осиновяването. Така на стари години много богаташи осиновяват вече възрастни хора, за да продължат своето потекло. Освен това, за да компенсират ниската ръждаемост, много римляни освобождават робите си приживе или с завещание, вливайки нова кръв в римското общество, което по своята природа е мултиетническо, но монокултурно това е съществено идентичност на римската еманципирана жена. Вивере ви там, едно, но какви са тези толкова еманципирани за времето си жени, ако можехме да ги поканим в на вечеря, кого щяхме да видим на среща си? Разбира се, минали са толкова векове, но съществува начин да го открием. Ако четем между редовете произведенията на Ювенал, ще получим представа за истинската идентичност на римленката. Тя е личност необикновена, остроумна, интелигентна, способна да разговаря на масата на всякакви теми, от поезия до международна политика, информирана, способна да разбере своето време и винаги готова да изкаже мнението си. Затова мъжете са така оплашени и критични. В шестата от своите сатири Ювенал казва, че жените са престанали да бродират, да свират на лира, да пеят, да четат на глас. Сега са пристрастени към политиката, информират се за новините, Идващи от цялата империя, жадни са за сведения за настоящите процеси, за клюките в града и в другите сфери, преценяват тежеста на заплахите, които надвисват над царя на Армения и неблагоразумно излагат в присъствието на онемелите си съпрузи с шумно безочие своите теории и своите планове на полководци, както казва Каркопино. Изобщо римските жени се отварят за обществото, излизат от домовете си, без да са покрити с ментални и социални бурки. Вървят по улицата, ходят на театър, в колизеума или отиват да подкрепят любимците си в цирковете при надбягванията с квадригите. После посещават термите, където се събличат. И се къпят заедно с мъжете. Революция, недопустима в очите на мъж от архаичната епоха. Еродирани са обичат да четат, да пишат, да разсъждават на интелектуални теми. Те са модерни жени. Истински жени същото е и в секса. Защо само мъжът трябва да се наслаждава на удоволствията на живота? Сега, когато имат економическа независимост и възможност да се развеждат, когато пожелаят. Някой беше казал, че като си има предвид колко са свободни, в много случаи жените стават обикновени, са квартирантки на своите съпрузи. Може и така да е, но пък точно в този момент съпругът е със своята държанка в друга стая на къщата. Нещо напълно законно и възприето от римското общество. Е, тогава? Тогава може би животът на тези жени се обобщава с две думи. Ви ви там. Но колко от тях се радват на тази еманципация? Много казахме, но не всички. Дори жените от простолюдието и от селата все още разбират по старому отношенията в двойката. Революцията в нравите е засегнала преди всичко богатите хора в големите градове. Другаде в бедните слоеве, в отдалечените от светския живот, места архаичните правила продължават да управляват семействата. Естествено, стигналите до нас писмени сведения за условията на живот на жените в голямата си част са дело на мъже. Щеше да е интересно да се разбере какво биха казали самите жени. Едно – да си живее живота. Лад – бележка на преводача, стрелка нагоре. Да се омъжиш на 10 години. Тройката, двете жени и бъдещият съпруг на едната от тях, току-що е свила за тъгала не са забелязали девойката, която минава покрай градската стена. От дрехите й разбираме, че е жена от ниските слоеве. Придвижва се с наведена глава, увита в пала, много по-скромна от тези на жените, които е срещнала. Върви след мъж, като спазва дистанция от няколко метра. Съпругът не я удостоява и с една дума. Той е много по-възрастен. Би могъл спокойно да й бъде баща. Но в що за свят живее тази жена, сега ще открием. Това е свят, изпълнен със страхове и смърт, която дебне зад тъгъла. Това е светът на милиони жени. Все едно, че римската жена е медал. От едната му страна е еманципираното и лице, което току-що описахме, а от обратната е традиционното лице. Две лица, които съжителстват в едно и също общество. Животът не е лесен за тези подчинени на традицията жени. Тяхното детство трае съвсем малко по времето на Траян, както и през цялата епоха на империята. Женят ги съвсем млади, понякога на 13 години, понякога дори на 10. В тези случаи обаче съществува строга договореност между страните, която забранява на младоженеца да има сексуална връзка с съпругата дете, традиция, която вероятно винаги е присъствала в римския свят и ще бъде продължена и в византийския, защото знаем за мъже, които не спазват договорите, предизвиквайки вреди, и трайни разкъсвания на момичетата. Вледеняващият обичай да се принуждават жените да се омъжват в съвсем ранна възраст, дори преди пубертета, т.е. преди още да могат да създават поколение, разпространен и до сега в страните от третия свят, преди всичко в ислямските. Може да впечатли свикналия като нас с представата за жена, която се омъжва все по-късно, понякога на възраст, в която римлянките често са били вече отдавна мъртви. Всъщност, това е една от големите разлики между нашето и онова общество. Защо ги карат да се омъжват толкова млади? Причините са многобройни, но най-важната е следната. За да родят повече деца, тъй като много от децата ще умрат рано, а и майките им ще имат кратък живот. Твърде кратък. Да караме поред. Детската смъртност в римската епоха е изключително висока, като в третия свят дори по-висока. В някои случаи се стига до 20% т.е. умира едно дете от пет още в първата година на живота. Понякога процентът е дори двоен. При проучванията на некропола на Портос на Изола Сакра, Остия, е открита една от най-пълните сбирки на останки от римляни, изследвани някога, 2000 погребани, от които 800 с напълно запазен скелет. Учените са установили, че детската смъртност достига 40% в първата година на живота. Следователно, всяка римска двойка знае, че трябва да създаде много деца, ако иска да е сигурна, че ще оцелеят поне някой от тях. Законът също подтиква към това. Първият римски император, Август, ставайки свидетел на заплашителния демографски срив, постановил, че за да се ползва от специални економически облаги и данъчни облегчения, римската жена трябва да роди поне три деца, а освободената рубиня поне четири, дори да го иска. Не е лесно за римлянката да достигне до този брой. И разбира се, в това отношение не помага трудното забременяване, което, както се каза, изглежда е било разпространено в римското общество. Страхът, че може да не е забременее, изпитван от жената, последователка на архаичните принципи на Рим, се долавя в светилищата, свързани с женската плодовитост, обикновено разположени до вода или до някакъв извор с чудодейни свойства и в оброчните предмети, открити от археолозите. Забелязва се целият социален натиск, който те усещат върху себе си. Понякога причината за временното затруднение е лошото хранене, между другото, много разпространено през онази епоха. Но жените не знаят това и не могат да направят кой знае какво. Освен това, съществува и факторът време, жените виждат, че в сравнение с мъжете имат кратък живот. И причината са именно ражданията при липсата на медицински познания и хигиена, като днешните да родиш дете по онова време е геройско начинание. Раждането – руска рулетка. За римленката съществуват хиляда пъти по-голяма вероятност да умре при раждане, отколкото за съвременната италианка. Данните са красноречиви. Ако днес в Италия приблизително една жена на 10 000 умира при раждане в римската епоха, както сочат някои изчисления, се стига до една на 10 истинска руска рулетка. Това, което убива жените, са главно осложненията, плацента превия, която пречи на детето да излезе, неправилно положение на детето и така нататък, преодолими днес. Или, ако раждането е успешно, внезапните кръвоизливи. Към всичко това се добавят убийствените инфекции, които се развиват в дните след раждането. Като вземем предвид всички тези рискове и факта, че жените имат повече от едно раждане през живота си, разбираме защо малко от тях достигат до напреднала възраст или надживяват мъжете си. Един надгробен камък, намерен в салона при спалато, е много красноречив. Под името на Рубиня се чете. Мъчи се четири дни, за да роди, но не роди и завърши своя живот. Остави ги уст, другар по робство ако да родят е едва ли не сравнимо с военна мисия, за много римлянки останалата част от живота е също толкова трудна. Успоредно с еманципираните, които, както видяхме, са постигнали равноправни отношения с мъжа, има много жени, чието живот изцяло зависи от други. Момиченцето се омъжва, защото така е решил баща му. В ранна възраст е обещано на много по-възрастен мъж, нерядко стар приятел на бащата. Разликата в годините на двамата може да стигне 30. Нерядко сватбата се определя, когато тя навърши 14 години най-низката възраст, позволена от закона. Но още преди това е изпратена да живее в къщата на съпруга. Не е нужно да се казва, че в такъв случай и във всички случаи на уговорени бракове, жените се омъжват за мъже, които не обичат. И какво се случва после? Моралът и римският закон налагат на жената точно определено поведение. Абсолютна вярност на съпруга, издържаност на обществени места. Като тази, проявена от момичето, което върви по улицата зад съпруга Господар. Сега той е влязал във вратата, която води до техния малък апартамент на втория етаж на невзрачна сграда. Тя го следва. И влиза в своя затвор. Да наемеш Сити, кар в римската епоха. Призори е, една девойка и нейният гигантски слуга, бързат по главната улица на града. Тя е пуста. Рядко минава някой. Виждат се само две кучета, които си оспорват кокъл, захвърлен тази нощ от някое заведение. Девойката си покрива главата с дълга паула, за да се предпази от студа. Нейният грамаден слуга обаче не го усеща. Облечен е само в туника, която позволява да се забележи мощната му гръд. Той е германец с блак поглед и с преждевременно побелели коси и брада без усилие носи две огромни чанти с всичко необходимо за пътуването. Всъщност, девойката заминава за кратко и го е накарала да я придружи. И така, какво се носи, когато се тръгва на пътешествие в римската епоха? Запитвал се и Лайонал Кесън, автор на монументално изследване на тази тема. Ето какво предпочитали да сложат в куфара римляните. Заемащите най-много място предмети са кухненските съдове, защото по време на пътуването трябва да си приготвят храна после са туалетните принадлежности, една завивка, кърпа, няколко чифта дрехи и бельо, удобни сандали и солидни обувки за дъжд и сняг и, естествено, шапка за дъжд или слънце според случая. Освен това, трябва да се предвиди подходящо облекло за областите, през които ще се минава леко пълто, лацерна, за топлия сезон, дълго пълто от вълна с качулка за студения, бирус, същото като арабския бурнос, паенула, римското пончо за дъжд и така нататък. Не трябва да се забравя да се сложат в куфара подаръците за човека, който ще ви приюти или когато отивате да посетите. И още малко други вещи. В действителност, освен ако не се пътува с кола, не се взимат много неща. Ако познавате някого, който е извървял дългия път, пеша до Сантяго Дикомпостела, ще ви каже, че бързо се научават две неща първо, че трябва да носиш най-необходимото, т.е. минималното и най-лекото, франичка, която тежи малко. И второ, че след първите 2-3 дни истинско мъчение се постига ритъм на равномерно ходене, което позволява да се изминават доста километри. В известен смисъл на римляните всеки ден им се налага да ходят до Сантяго ди Компостела. Свикнали са да вървят много, много повече от нас. А парите, къде ги крият пътниците, в обичайните кесийки, закрепени на колана, или в малки турбички от фина кожа, закачени на врата под туниката. И днес се прави така достатъчно е да видим на летищата всички тънички портмонета и кесийки, които се продават на безмитните щандове. При парите се слагат и ценните предмети. Очевидно на жените не се препоръчва да носят бижута, които се забелязват отдалече, пръстените, обеците, гривните и герданите трябва да са скрити някои си ги слагат в подплатата на Стропхюм, някои си ги зашиват в невидимите гънки на дрехите, както е направила девойката, която носи нашата сестерция. Но това не е достатъчно. Трябва да се приготви и друг вид багаж. Психологически. Римляните вярват много на предупредителните сънища. Те са послания, които трябва да се вземат под внимание, макар и да са кратки като СМС-и, изпратени от боговете. Всеки сън има определен смисъл и представлява истински светофар за заминаванията на пътешествие. Ето някой. Зелена светлина, ако сънуваш ясно небе с звезди или богинята Афродита или бог Меркурий, закрилникът на пътешествениците. Магарето и мулето също са добър знак, означават, че пътуването ще е сигурно, макар и бавно. Жълта светлина, ако в съня ти се яви газела. Тогава трябва да обърнеш внимание на здравето си. Ако газелата е пъргава, пътуването ще върви добре, ако куца или лежи, предзнаменованието не е хубаво. Червен светофар, обаче, ако сънуваш глиган, силни бури, кукумявка, бури и бандити по пътя, или път пъдък, ще станеш жертва на измама, или ще бъдеш нападнат от разбойници. Дионис или диоскурите също са лош знак. Най-сетне добро предзнаменование ако на сън ти се яви статуя на някой бог, която изглежда, че се движи, можеш спокойно да заминеш, тъй като има Божията благословия. Ще имаме възможност да се върнем на тези предупредителни знаци, когато ще се наложи да се качим на платноход в Остия и да прекусим Средиземно море. Тогава ще открием и други суеверия, свързани с пътуването. В съседните улици двамата често забелязват малки групи, които се насочват към покрайнините на града. Това са роби, те вървят един зад друг, натоварени с пакети, турби и чанти. Следват господаря си, който заминава на пътешествие. Тъй като е забранено да се използват коли в града след изгрев слънце, мнози карат собствените си роби или роби хамали да им носят багажите до превозните средства, които ги чакат при портите на града. Понякога им нареждат да ги носят и тях самите. Една твърде дебела госпожа отпуснато се е излегнала на носилка, носена от четирима роби. За щастие, преходът е кратък. Когато пристигат до портите на града, девойката и робът се отправят към вече отворените обори. Спират се да прочетат окачените на табелки цени и после влизат. Тези обори са античният еквивалент на Ейвис или Херц. Тук се наемат коли, щом влизат отговарящият гръцки роб, им показва веднага тези, които са на разположение. Има бирота, т.е. карета, с две колела за двама души най-много. Или е седом, по-голяма и елегантна. Бихме могли да сравним първата с малка ежедневна кола и втората с луксозен кабриолет. Гъркът изрежда имената на някои видни личности от града, които са използвали тези превозни средства. Иди разбери дали е вярно. Има и Раеда, открита кола с четири колела, и Царуца, подобна на предишната, но с платно за покривало, същата като тези от далечния Запад. Днес тя съответства на голям ван с седем места за многобройно семейство. Някои модели на царуца са дори приспособени да може да се спи в тях. Те са караваните на римската епоха. За по-големите превозни средства обаче, освен кочияша, е нужен и някой на земята, който да държи конете за юздите и да върви до колата. Знаете ли какъв е терминът за този пътник без късмет? Кърсър – термин, който днес използваме при компютрите. Това е чертичката, която трепти, когато пишем. Девойката избира една кола в дъното на обора с две места. Цовинност. Тя е малка и маневрена. Можем да я възприемем като сити, кар, еквивалент на смарт, на римската епоха и е много разпространена по пътищата на империята. Единствената разлика в сравнение с днес е, че е предвидена да пътува извън града, а не в градския трафик. Центровете на много големи градове всъщност са пешеходни зони, защото, както казахме, през деня движението на колите е забранено. След като е договорена цената и е платен, найемат на превозното средство. Двамата се качват в него. Този, който ще кара, е робът. Конете поклащат глави и после тръгват. Веднага, щом цовинност преминава през портите на града, мъжът пришпорва конете и те се втурват в тръс през тъмните им развети гриви, девойката вижда белия път, който продължава до хоризонта. Усмихва се. Пътуването е започнало. Трафикът по римските магистрали. Двамата задминават малък конвой. Той е очевидно на богат човек. Върху колите е натоварен цял апартамент, който се построява всяка вечер. Богатите не спят в странно приемниците, а си носят всичко необходимо робите ще издигнат голяма шатра, обзаведена с столове, маси, удобно легло, килими и така нататък. Естествено, вземат се и съдове, и храна, по пътя се купува още. Всичко напомня много на онези луксозни съвременни сафарита, на които туристът, след като през деня е обикалял, воден от рейнджър, за вечеря се връща в лагера. Там ще бъде обслужван от келнери в ливреи и ще спи в голяма шатра, оборудвана с легло, маси, дори душове и туалетни. Срещаме друг пътник, адвокат, излегнат върху носилка. Чете текста на защитната си реч, която ще трябва да произнесе в следващия град. Жестикулира и говори на глас. Осемте роби, които го носят на раменете си, не изглежда да обръщат внимание на това включено радио. Този, който като него предпочита носилката пред колата, го прави по една единствена причина – за да избегне друсането. Така пътуването е ужасно дълго но кой бърза? През римската епоха, за разлика от днес, не се кара с голяма скорост. Все пак не е изключено на първата почтенска станция да смени робите с две мулета, впрегнати за прътовете. Кого можем да срещнем по слънчевата магистрала, едно, на империята, хора коренно различни от онези, които виждаме по нашите магистрали. Римляните пътуват по съвсем други причини. Има малко туристи и шосетата не са задръстени в края на почивните дни. Огромната част от пътниците са тръгнали по работа. Това е преди всичко управленският персонал. Има непрекъснато движение на държавни служители от всякакъв тип чиновници, бирници, куриери та докато се стигне до големите риби на императорската власт. Като управителите на провинциите конвоите на последните се състоят от сътрудници, помощници, войници, обслужващ персонал роби и впечатляват преди всичко с размерите си човек почти има чувството, че те са императорите, а преминаването на император е събитие. Движението спира както става и при нас, когато се организират състезания и се преграждат улиците. Минаването на императора е истински парад, сравним с този на 2 юни. 2. Цялото население излиза, за да види човека с най-голяма власт в света. Има само едно шествие по-дълго от това на императора и което е по-добре да не срещате никога шествието на легионите. Един легион в поход с хиляди войници, с колите на обоза, с разглобената военна техника, блокира пътя ви с часове. Ако пък имате нещастието да срещнете цяла войска в поход, спрете се и си сглобете шатрата. Ще бъдете блокирани, може би, за няколко дни. Точно това се е случило, когато Траен решил да нахлуе в Дакия и свикал много легиони. Да си представим задръстването по пътищата, любопитството и страха на населението от малките провинциални градове, залети от тази предошла река от войници и оръжия. Изделките, които някой търговец реализира за кратко време, възползвайки се от нуждите на хиляди мъже в поход. Има все пак някои аналогии с съвременния свят. Срещат се коли, сравними с нашите ти ай бавни коли, теглени от волове. С нашите малолитражни автомобили, талиги и карети, с рейсовете ни, дилижансите, с моторите хора на коне, с велосипедите хора на мулета, както и много пешеходци. Подметките са били най-разпространеното средство за транспорт в античността. Един любопитен детайл конете са били много по-малки от тези, които знаем днес били са малко по-големи от пони така че правилно е да ги смятаме за тогавашните мотори, заради мястото, което заемат, и маневреността. В градовете не се виждали конете от туестърните, завързани пред кръчмите, римлянин би ги сметнал за гиганти. А и за недостатъчно гъвкави и неиздържливи при пътувания, както и в битки. Както и с по-лесно раними стави на неравни терени. Друг интересен факт е, че наоколо не се срещат много коне, те са били използвани преди всичко във войната, в почтенските услуги и лова, а и по-голямата част от хората са нямали достатъчно средства, за да ги закупят и да ги отглеждат. Следователно, по пътищата се виждали много повече магарета, отколкото коне. В движението по пътищата участват и болните, тръгнали на поклонение към светилища и прочути храмове, както и хора на път към известни термални местности. Все аспекти от античността, които се доближават много до нашия модерен свят. Тези, които вървят пеша, се придвижват и на автостоп. В повечето от случаите ги качват селените с каруците. Това е изключително бавно пътуване, отекчително и досадно за човек с чувствителни уши. Каруците скрибуцат ужасно. Едно. Така се нарича съвременната магистрала, свързваща Милано с Неапол. Бележка на преводача Стрелка нагоре. 2. 2 юни е празник на Републиката и национален празник на Италия. Бележка на преводача. Стрелка нагоре. Автогрилове и мотели. На деветата миля след Медиоланум се появяват покривите с червени керамиди на няколко постройки. На това място в съвременната епоха ще възникне Меленяно и е твърде вероятно първоначалното ядро на града да са точно тези къщи. Това е Мотатио, почтенска станция на империята. Двамата се спират и слизат от каретата. Робът завежда конете да ги напои и проверява копитата им. Жената влиза в двора между къщите. Бихме могли да сравним мутатио с автогриловете с малка бензиностанция и сервис за пътна помощ. Всъщност, тук има обори, където могат да се заменят изморените коне. От тук и името мутатио. Смяна, промяна, с отпочинали, с други думи, да се налее бензин. Има коняри, ветеринари, налбанти, автомонтьори, истински сервис. Освен това, точно както на автогриловете, тук човек може да се нахрани. Няма ги митичните сандвичи Нероне, Воскайоло или Джулио Чезаре, а кухня, където ви сервират истинско меню, просто и скромно. От агнешко до свинско, извара и питки. Наблизо почти винаги има странно приемници, снабдени с всичко, от легла до проститутки. Този, който спира обаче, обикновено не преспива тук, точно като нас на нашите автогрилове, а само хапва, сменя конете и пак тръгва. Преди да залезе слънцето, ще срещне едно или две мутатионес по пътя. После, като с магическа пръчка, преди да падне нощта, на пътя ще се появи голям мотел. Римляните го наричат Мансио. Между един и друг мотел никога няма повече от 40-50 км, т.е. средния преход на ден. Тук пътникът ще може да се нахрани и наспи, освен че ще смени конете, както и да се, изкъпе хубаво. Почти винаги към мансионес има и малки терми, и дори безплатна смяна на дрехи за почтенските служители и куриерите, когато са подгизнали от дъжд или изцапани скал. За да бъде по-сигурен преходът с течение на времето, ще възникнат и станции на полицията, наречени именно статионес, с стражи, които бдят по пътищата. Освен това, в някои зони ще се появят контролни постове с часовой на всяка миля. Злоупотреби и използване на служебни коли, цурсус публицус, за частни нужди. Но не всички пътници ще могат да използват автогриловете, мутатионес и мотелите, мансионес, камо ли пък безплатно. Тези места са всъщност запазени за този, който изпълнява обществено задължение. Тоест, пътува на разноски на правителството, например куриер, който носи съобщение. Той всеки път трябва да представя специално писмо, диплома, което го акредитира и опълномощава да смени конете си или да се изкъпе в термите. Това е така наречената система на Цурсус Публицус 1, създадена от август, първоначално за почтата на правителството, не тази на гражданите, в цялата империя. Куриерите, спецулаторес, могат да сменят бързо конете и да се наспят преди да тръгнат отново. Отлична идея, като си помислите, че след този римски рекорд, пощата е станала по-бърза едва с изобретяването на локомотива. В Египет, например, били необходими 6 часа, за да се покрие същата дистанция и имало 4 доставки на ден. Този, който пътува за собствена сметка, не може да се ползва от тези удобства и трябва да се насочи към странно приемници и кръчми. Естествено, много влиятелни хора, биха искали да могат да разполагат с диплома, за да пътуват удобно. Но е необходимо разрешение от императора. На практика само той, или по-скоро един негов опълномощен представител, може да подписва диплома. Мнозина упражняват натиск, за да я имат. Други искат официално от императора разрешението да направи изключение за тях. Такъв е случаят на Плини и Млади, управител на Витиния, провинция в Мала Азия, който в 111 г. Сейл Тоест, няколко години преди епохата, която изследваме, написал именно на Траян следното. Господарю мой, досега не съм давал диплома на никого. Но съпругата ми разбра, че е починал дядо й. Тъй като желаеше да отида при своята леля, стори ми си прекалено да й откажа диплома. Естествено, ставали са много злоупотреби от страна на влиятелните хора, които приемали подкупи. И дори продавали дипломи, престъпление, което на теория било наказвано със смърт. Днес бихме могли да го сравним с разрешението да се ползва служебен автомобил с шофьор за частни нужди. Имало и случаи, когато чиновници на държавна служба пренебрегвали правилата и искали да получат безплатно коне в Мансионес, имали до 40 ездитни животни, коне и мулета, или настоявали да настанят приятели и роднини в своите стаи. Когато леката и е бърза кола с девойката и нейния роб излиза от мутатио, за да продължи пътуването си, насреща и се появява конник, който пристига в галоп. Влиза в двора и слиза бързо от коня. Той е куриер на империята, спекелейтер. Управителят разбира, че задачата му е спешна от притесненото изражение на лицето му. Момчето е съвсем младо, слонички и зачервени бузи от усиленото яздене. Изважда диплома от завит на руло кожен тубус, който носи през врата си и го подава на съдържателя, като му иска най-бързия кон – човекът нарежда веднага да се приготви най-добрият в обора и разгъва само формално документа, без дори да го чете, после се взира в очите му. Момче, всичко наред ли е? Младежът пие жадно от една стомна и струйки вода се стичат по гърдите му. Съпругата на съдържателя, която му е дала стомната, му казва да не бърза. На лицето е изписана майчинска усмивка. В него вижда един от синовете си на военна служба в легион на север. 22 римско примигение. Разбрали са за сблъсъка на границата от друг куриер, минал от тук преди няколко дни. От тогава никаква вест. Куриерите не би трябвало да разкриват военните тайни, но някои новини все пак достигат до вътрешността на страната, като тази за голяма победа срещу варварите. И момчето развълнувано потвърждава, че следват похвали и повишения за всички. И че документът, който носи, е предназначен точно за севера, за началника на легиона в Могонцияк. Управителят се усмихва, поставя ръка на рамото на момчето и му подава манерка вино. Изпи си я с удоволствие, но само когато не трябва да галопираш. Малко смутено, момчето благодари, после захапва питката си извара, която жената на управителя му е приготвила. Не му остава време да я изяде. Конят е готов, вече оседлан. С подскок младежът се качва на гърба му, без да използва табуретката, която конярят му е поставил на земята. После се обръща, усмихва се и се сбогува с двойката управители. За миг е вече извън двора, обгърнат от облак прах. Скоростта на римски куриер, истински пони експрес, е средно 7 км в час, като се включат спиранията за конете. Това означава около 70 км на ден, срещу 20-30 за пешеходеца и 35-45 за моторизирания. Лайнол кесън е пресметнал, че по този начин куриер, тръгнал от Рим, пристига в бриндизи за 7 дни, в Константинопол за 25, в Антиохия, в Сирия, за 40 и в Александрия, в Египет, за 55 дни. В действителност, когато натиснат гъста, те успяват да отроят скоростта и да покрият и 210 км за един ден, пътувайки вероятно и през нощта. Правят го по системата, която видяхме препускат, без да си поемат дъх и почти без да спират, като мансионес играят ролята на пит стоповете на Формула 1. Такъв е бил случаят, например, с веста за бунта на легионите в Могонцияк в Германия, където е разположен нашият легион 22 римско примигения, през 69 г. Сейл Хере били необходими не повече от 8-9 дни, за да стигне тя до Рим. Във всички тези структури не е забранено на обикновените пътници да се хранят или спят, но само ако има място. И освен това, трябва да плащат от джоба си за всички услуги, докато тези, които притежават диплома, ги ползват безплатно. И още, ако сте се настанили и пристигне официална делегация, за която няма свободни стаи, ще ви накарат да напуснете без да се церемонят. Едно, обществено пътуване, лад. Бележка на преводача, стрелка нагоре. Реджо Емилия. Вицовете в античността. Сцени от една сватба. След дълго пътуване жената е прекарала нощта в странно приемница в плаценция, днешна пяченца. После е тръгнала отново на път рано сутринта. Точно на време, за да стигне в Фиденция. Сега Фиденца за сватбата на най-добрата си приятелка. Церемонията е била много хубава, булката е носила прекрасна паула в шафранов цвят – Лицето й е било отчасти покрито от ярко като пламък оранжево було, затова е наречено флам меум, едно, и овенчано с миртов венец. Младоженецът ти се е сторил още по-привлекателен, отколкото по времето, когато се е запознала с него. Може би заради специалния ден или заради близостта на приятелката й, която наистина е невероятна жена. Гостенката е внимавала много по време на церемонията. Не е изпуснала нищо от нея. Разбира се, в момента на жертвоприношението на бика си е затворила очите, но когато разглеждал вътрешностите, жрецът се е засмял спонтанно, като е дал толкова искрена и положителна присъда за двойката, че е изненадал всички със своя оптимизъм. Обикновено не се чуват много положителни преценки, но тези, които познават добре младоженците, знаят, че те заслужават такава. Имало е голям банкет с много поканени, който е продължил до вечерта. Въпреки че вятърът е създал малко затруднение на гостите. После и тя е трябвало да изиграе своята роля. Когато всички са станали и сватбеното шествие се е отправило към къщата на младоженеца, тя, най-добрата приятелка на булката, я е придружила до сватбеното ложе. Там съпругът й е чакал с усмивка, изпълнена с желание. След малко е щял да смъкне наметката й и да развърже тройния възел на туниката. Докато всички са се разотивали, за да оставят двамата сами, тя на излизане е хвърлила последен поглед и ги е видяла да се целуват страстно. Затворила е вратата и усмихвайки се, е въздъхнала преди да се присъедини към другите. Докато всички се отдалечават с факли и лампички, ние се спираме. Вечерта е свежа и всички звезди блестят, дарявайки ни със своята трептяща светлина. Да се върнем към последната сцена и да помислим излиза, че римляните се целуват като нас, едно, на латински фламма означава пламък. Бележка на преводача, стрелка нагоре. Целувки по-римски. Да, римляните си разменят страстни целувки като нас. Може би би било по-редно да кажем, че ние го правим като тях, тъй като ни предхождат. Те познават три вида целувки. Има басиум, т.е. класическата любовна целувка, която си разменят влюбените тя е нежна и изпълнена с чувство. Достатъчно е да видим някои статуетки, например тези от Трир, които изобразяват целуващи се двойки. И те накланят лицето си надясно, както, изглежда, правят две трети от хората днес. После има Остолум, почтителната целувка, която си разменят роднините. Най-сетне съществува и Савиум, еротичната похотлива целувка, като по време на сексуална връзка, например, с проститутка. Ако ви очудват тези разграничения и си мислите, че при нас не е така, вгледайте се по-добре в света, който ви заобикаля и ще забележите, че днес има много повече видове. С приятелите и роднините се целуваме два пъти символично, докосвайки бузите си, когато ги срещнем след известно време. Целуваме се веднъж с хората, с които се виждаме всеки ден, съпругът, който целува жена си, преди да отиде на работа. В чужбина обаче целувките понякога са повече, в Холандия, Франция и в много други европейски страни, те са по три, понякога и по четири или пет, в зависимост от областта. С хора, между които има повече обич, деца, родители или близки приятели се разменя целувка по бузата. Ако вземем предвид и целуването на ръка, както и факта, че до съвсем скоро в Русия беше запазена традицията за размяна на целувки по устата между мъже, Става ясно, че пред тези модерни навици римлянинът би се почувствал много объркан. Неговата размяна на целувки е била по-проста от нашата. Има един куриозен факт, свързан с целувките по римски. Разказва се, че първоначално Осулум, най-дискретната, е имала в действителност разследваща цел. Мъжът проверявал дали съпругата му не е пила вино. Така може ли да правят всички роднини, за да контролират дъха на жените от семейството? един вид подлагало се на проверка доброто име на рода. Във връзка с многото целувки в римския свят, откриваме и една изненада. Римляните били, може би, първите в историята, които ги забранили. Преди почти 2000 години, император Тиберий е наредил да забранят целуването на публично място. Причината – да се пребори с епидемия от херпес, лабиалис, едно. В тази област на медицината почти напълно липсвали научни познания – но Тиберий бил прав, защото точно така става заразяването. Не знаем обаче доколко били спазвани неговите нареждания. Тези неща не признават забрани. Едно. Херпес, който се появява по устните, ЛАД. Бележка на преводача, стрелка нагоре. Реджо Емилия, вицовете на римляните. Изминали са няколко дни. Сестерцията, депозирана от девойката за заплащането на странно приемницата, в която е спала, е стигнала чак до тук, в региум Лепиди, съвременното Реджо, в областта Емилия, на около 50 км. разстояние. Донесъл я е друг минаващ през странно приемницата клиент, който сега се намира с приятеля си пред една попина. Двамата мъже се настаняват на масата след дълго ходене, което ги е довело сред полята в околностите на Реджо известно време не говорят, само се наслаждават на почивката, седнали на обикновени дървени табуретки, под сянката на голям чинар и на лекия ветрец, който милва лицата им. После единият, явно ожаднял, се обръща към кръчмаря. Две червени са съвсем малко вода. Ей, да не ги разводниш! Както сме имали вече възможност да кажем, виното в империята е с толкова високи градуси, че е нормално да се добавя вода но почти навсякъде и поколения наред крачмарите разреждат обилно нектара на боговете, за да спечелят повече. На едно място обаче, недалеч от тук, се случва обратното. Ако слушаме Марциал, точно в Равена. Градът разполагал с толкова малко питейна вода, че струвала колкото виното. Както един от двамата веднага си спомня, в Равена хитър кръчмар ми изигра хубава шега. Аз му поисках разредено, а той ми го даде чисто и избухва в смях. Другият потвърждава: "Да, водата там е толкова скъпа, че бих предпочел цистерна с вода отколкото лозе. Щях да я продавам на по-добра цена." Това са обикновени хапливи реплики, казани на латински с силен местен акцент. Марциалги е написал в своите епиграми, Трето Римско 56-57. Всъщност поетът е прекарал известно време по тези места. Желанието да се посмееш и да се насладиш на живота след ден на тежък Труд е обичайна практика по тези земи. И няма да се промени с вековете. Да изпиеш някоя хубава напитка с приятелите, придружавайки чашите вино с вицове, е повече от обичайно. Но какви забавни историйки са се въртели в античността? Какво е било чувството за хумор? Променило ли се е? Съществували ли са и в онази епоха вицове за полицаи? Отговорът е да. Знаем някои анекдоти от римската епоха благодарение на Пхилогелос, филогел означава приятел на смеха. Става въпрос за хумористичен сборник с 265 вица, написани на гръцки, създаден вероятно около 5 век. Сейл В него, както в съвременна такава книга, хумористичните историйки са групирани по категории. От жителите на някои градове, смятани за не много будни, Кума, Сидон, Абдера и така нататък, до някои персонажи с големи дефекти в характера, проявявани в ежедневието, грубиянина с подлеца, веселяка с хъпливите реплики, завистника, човека с лошия дъх и така нататък. Но има една фигура, която е главният герой в почти половината от анекдотите. Това е умникът, начетен, но много разсеян педант, напомня малко персонажа на Фурио, съпруга на Магда, майсторски обезсмъртен от Карло Вердоне. Едно. Във филма бяло, червено и зелено. В римската епоха анекдотите за този персонаж жанат същия успех, като нашите вицове за полицаите. Необходимо е да се направи едно уточнение чувството за хумор не е като камъка, променя се с времето. За да предизвика смях, вицът трябва да е свеж като плод, да е свързан с историческия момент, иначе престава да се харесва. Сигурно сте забелязали, че анекдотите на нашите баби и дядовци трудно ни карат да се засмеем. Затова е очудващо, че някои от смешките от античността са запазили своята жизненост въпреки от миналите векове. Представете си, че сте седнали в онази попина и че слушате някой от тях. Браснар казва на клиента си: Как да ти подстрижа косата? Клиентът. Мълчаливо. Някой си отива на лекар и казва: Докторе, когато се събудя, ми се вие много силно свят в продължение на половин час. После ми минава и всичко ми е наред. Какво ще ме посъветваш? Лекарят. Да се събуждаш половин час по-късно. Един умник сънувал, че докато върви, настъпва пирон. И като се събудил, си бинтовал крака. Негов приятел, след като го попитал, защо се е бинтовал, му казал: Ехи, ти защо не си обуваш обувките, когато спиш? От двама близнаци единият умира. Един умник среща оживелия и го пита: Но кой е умрял, ти или брат ти? Един от абдера. В Гърция, чиито жители често били прицел на подигравки. Виждайки да минава Евнух в компания на жена, попитал приятел дали тя е съпругата му. Когато другият му отговорил, че Евнух не може да има съпруга, той възкликнал. Значи трябва да е дъщеря му. Един умник среща приятел и го заговаря. Бяха ми казали, че си умрял. Приятелят отвръща. Но виждаш, че съм си жив. Тогава всезнайкото, обаче на този, който ми го каза, Имам много повече доверие. По време на пътуване по море се разразява ужасна буря. Един умник вижда робите си, облени в сълзи, и извиква. Не плачете, в моето завещание ви освобождавам всичките. Приятел казва на един умник, който заминава. Би ли могъл, ако обичаш, да ми купиш двама роби на по 15 години? Другият отговорил. Добре, ако не намеря такива, ще ти купя един на 30. Някакъв мъж пита умника. Ще ми услужиш ли с една туника до полето? Другият, съжалявам, имам само доглезена, не до полето. Каламбур за алчните. Един скаперник, като пишел собственото си завещание, назовал за единствен наследник. Самия себе си. За мързеливите. Двама мързеливци спели заедно в едно и също легло. През нощта влязал крадец в къщата, издърпал завивката им и я откраднал. Единият забелязал и извикал на другия. Стани и догони онзи, че ни отмъкна завивката. А другият остави, ще го хванем после, когато дойде да ни вземе дюшека. За страхливите попитали страхливеца, кои кораби са по-сигурни за пътуване дали военните или транспортните Тези, които са изтеглени на сушата бил отговорът. За лошия дъх мъж с лош дъх среща лекар и му казва Докторе, погледни ми гърлото Страх ме е, че мъжецът ми е слязал надолу. Отворил устата си. А лекарят извикал. Не ти е слязал мъжецът, качил ти се е задникът. За жителите на Сидон, град на Ливанския бряг, прицел на насмешки, в училище в Сидон ученик пита учител. Амфората от 5 литра каква вместимост има? Учителят, имаш предвид пълна с вино или с олио. За жителите на Кома, днес част от Поцуоли. Жител на Кома, яхнал магаре, минавал близо до овощна градина. Като видял, че над пътя е надвиснал клон на смокиня, отрупан с зрели плодове, той го сграбчил, като стъпил върху магарето. Но то се измъкнало и го оставил да виси на дървото. Пазачът на градината го попитал, какво прави овиснал там горе. Жителят на кома отговорил. Паднах от магарето. Жител на кома, веднага след като починал баща му в Александрия, дал тялото му да го балсамират. Минало доста време и тъй като още не били готови, поискал да му върнат тялото. Служителят, при когото имало оставени още много други трупове, го попитал за отличителен белек на баща му. Жителят на кома отговорил. Често покашляше. За невежите, попитали невеж, учител как се е казвала майката на Приям, последният троянски цар. Понеже не знаел какво да каже, той отговорил, ние от възпитание я наричаме госпожо. За женомразците. Женомразец погребва съпругата си. Миновач го пита. Кой е този, който е преминал в по-добър свят? А той? Аз, защото се отървах от нея. Едно. Известен италиански актьор Комик. Бележка на преводача Стрелка нагоре. Модена. Преластител в атака. Един войник седи в кръчмата и се забавлява. Той е началник в конницата и от време на време избухва в смях. Никога не е искал да се жени, закле Ерген е. Няма съпруга, но вероятно има повече от едно дете тук и там. Днес бихме го определили като сингъл с талант на голям любовник. То си е до някъде фамилна черта. Вероятно хората си спомнят за неговия дядо не толкова заради многобройните любовни връзки, които го превръщат в казанова на античността, колкото за любовните му еквилибристики все пак възможно е да не сте го чували никога, казвал се Квин Петили и Цериал. През 60 г. Сейл Хейре, по времето на Нерон, се е намирал в Британия в командването на 9-то римско легион Хиспана, когато избухва възстанието на Будика. Лондон и някои други центрове са разрушени, както споменахме в главата, посветена на Британия. Цериал се опитва да събере всички войници на разположение, за да защити към Лодон, Колчестър въпреки героичната съпротива, неговите твърде малобройни сили бързо биват пометени. Самият той избягва смъртта на косъм, но Цериал се измъквал на косъм не само от битки. След като дошъл на власт, Веспасиан го изпратил в Германия да командва друг легион, който се оказал пак в центъра на възстание. Този път на племето батави в северната част на империята. Цериал удържал победа, сражавал се с онзи легион, 22-ро римско примигение, който срещнахме в главата за Германия, и бил възнаграден с всякакви почести от страна на императора Веспасиан, негов родственик. И точно в тази война се случил пикантен епизод. Една нощ военният лагер на римляните бил атакуван от варварите. Но Цериал не бил там. Бил ангажиран с друга дейност, съзнатна римленка в вила, разположена наблизо. Дошъл на бойното поле полугол друга случка. Веднъж, когато плавал с кораб по Рейн и през нощта, трябвало да стигне до една от предните позиции на римските войници, варварите, качени на малки плавателни съдове, тихо вдигнали котвите на неговия кораб генерален штаб и го отвлекли безшумно, без някой да забележи. Когато обаче нахлули вътре, за да убият цериал, останали изненадани, не бил там. Намирал се на друго място, прекарвал нощта с любезна местна госпожа. После се наложило да си пробива път между вражеските войски, за да се върне при хората си, вече обсъдени от неприятеля. На следващата година царя останал управител на Британия и се оказало, че трябва да се сражава с друго племе – бригантите. Верен на любовните си навици, той установил дипломатическа връзка с бившата царица на този народ – Картимандуа, нещо като Клеопатра на Севера – жена с голям чар и силен характер. Цериал завършил кариерата и живота си в Рим, номиниран два пъти за консул и навлязал в последствие при Домициан в най-висшите дворцови кръгове. Тацит го описва не толкова като разсъдлив военачалник, колкото като безразсъден воин, свикнал всеки път да рискува всичко. Точно както правил с жените. Неговото влияние върху войниците било много силно заради начина му на говорене, прост и пряк и непоклатимата му лоялност. И на жените трябва да се е харесвал този негов силен, решителен и лоялен характер. Как да преластиш някого на пиршество? Сега монетата е минала в ръцете на този военен, красавец, с пронизващ поглед, който се е излегнал на леглото в триклиниума. Той е един от поканените на пиршеството, организирано от богат търговец на платове. От мястото, което е заел, личи, че не е от най-важните гости. Съществува определен иерархичен кодекс на местата за излягане. Домакинът естествено заема централното. Между две блюда, между рецитация и танц, разговорите са засегнали много теми от обилната реколта до вестите, идващи от изтока, от спомените от пътуванията в провинцията до странните местни обичаи. Младият военен любезно се е изказал, но повече мълчи, защото е съсредоточен върху друга размяна на мнение започнал е да флиртува с съпругата на домакина, която се е излегнала близо до него. Това е много рисковано, но точно за това го намира възбуждащо. А и господарката, много по-млада от Доминос, едно, изглежда, че се включва в играта. Тя е пищна, с проницателен поглед и червена коса, с красиви масури, които се спускат върху раменете и като виещи се клонки на лоза. Младият военен, колкото и да изглежда странно, не се е заловил с нещо, което не е по силите му. Той само прилага на практика онова, което увиди и препоръчва в такива случаи. Истински сборник от правила за преластяване по време на пиршество. И какво трябва да се прави? Вижте какво препоръчва големият поет, живял около 100 години преди това, в своето арсаматория, любовно изкуство, произведение в три тома. Когато седиш близо до нея, лесно – ще й кажеш тихо хиляди тайни неща, които ще чуе само тя, които ще са изречени единствено за нея. Или продължава Овиди, добре е да й отправиш нежни ласкателства, така че тя да разбере, че е твоя господарка. И да е гледащ втренчено в очите с твоите, влюбени очи. После поетът става по-дързък, като съветва, като начало, да се вземе купата, от която току-що е пила жената, и да се отпие от същото място като се поставят устните точно там, където са се докосвали нейните. Това е един вид за дочна целувка. Най-напред докосни онази чаша, която тя със своите устни е докоснала и пи от там, откъдето тя е пила. Истинско преследване, първо с погледи и думи, после с целувки от разстояние, най-накрая с контакт пред всички, но контакт дискретен. И от всяка храна, която тя едва допира. С пръстите си, взимай си и ти, докосвай тази храна заедно с нейната ръка. А съпругът, смущаващо е как види и препоръчва да бъде омайван. Сласкателства и лицемерие. Постарай се после да се харесаш на съпруга и да ти стане приятел, може да ти помогне много. На римските пиршества, често се изтегля с жреби името на царя на пира. Той ще определя качеството на виното и броя на купите, които трябва да се изпият по време на вечерята. Овиди и съветва, когато се случи да бъдете избран, да подадете скиптера на домакина и да кимате одобрително на всичко, казано от него. Ако пожреби, трябва да пиеш пръв, отстъпи му привилегията. Короната, която са ти поставили, на него предложи. Равен или по-ниш от теб, какъвто и да е, дай му първи да се обслужи. И когато говори, потвърждавай думите му. Но нима види и не изпитват чувство за вина, да, заявява го открито, въпреки че според него лицемерието не може да се избегне. Това е стар път и често е най-безопасният да предаваш някого и да му се представяш за приятел. Път оттъпкан и сигурен, макар и път покрит с вина. Нашият военен прави точно това, дума по дума. Ръцете на двамата се докосват често, очите се срещат в дълги погледи, зениците се разширяват. А после, ето какво съветва Увиди след като се вдигнат масите и си тръгнете, тълпата и мястото ще ти позволят да стигнеш до нея. Върви сред гостите, колкото можеш повече, допри се до нея и докосни хълбука и с пръст, крака й. Леко погали със своя крак. На този етап всичко е ясно между двамата и според овиди, при първа възможност трябва да се говори с жената открито. И най-сетне е време да й се говори. Бягай надалече, недодялан свян тогава започва мръсната работа на преластителя. Според овиди и сласкателства, и измама ловецът ще получи своята плячка. Оръжията на преластяването са лъжливите обещания, а в това той, римлянин или съвременник, е много способен и безмилостен. Вижте, трябва да действаш като любовник. Гласът ти. Да показва, че сърцето ти плаче, направи всичко. Да ти повярва. Толкова малко е нужно. Няма жена, която да не е сигурна, че предизвиква любов. Грозна или хубава, всяка жена си мисли, че е привлекателна. Обещава и много. Обещанията привличат към себе си жените, към обещанията. Добави като свидетели боговете. Помагат и сълзите, сплача. Би могъл да размекнеш твърдия диамант. Покажи, че са мокри бузите ти, ако успееш, а ако не можеш да заплачеш. Не винаги сълзата може да се появи на време, докосни очите си с намокрена ръка. Добре, спираме до тук, ако искате други любовни съвети от Овиди за мъжете, а и за жените, можете да прочетете цялото произведение. Нашият военен е успял да се отдели с младата съпруга на домакина, докато последният завежда гостите да видят прекрасните коне, които отглежда за надбягване. Не искаме да пречим на тяхната интимност. Но какво рискуват, ако бъдат заловени? Едно. Господар, лад. Бележка на преводача, стрелка нагоре. Какво рискуват прелюбодейците? В продължение на векове, римляните са възприемали прелюбодеянието еднопосочно, като сексуална връзка между омъжена жена и чужд на семейството мъж. Това е много древно разбиране. В семейството мъжът е свободен да има връзка дори с рубините от къщата. И това не се смята за прелюбодеяние. Докато жената трябва да е напълно вярна. До август, в случай на изневяра от страна на жената, мъжът можел сам да раздаде правосъдие, като убие съпругата си, тя била под неговата власт на Пейтър Фамилиас. Любовникът също рискувал да бъде убит или, по-вероятно, кастриран. После на власт дошъл август, който се опитал да нанесе удар на извънбрачните връзки, които трябва да са били наистина много. По-радикално, чрез връщане към здравите принципи, които извисили Рим. Освен това, той искал да се справи и с заплашителния спад на ръждаемостта и увеличаването на разводите. Законът Лекс и Олия Дия до Утериис Цуерцендис, едно, издаден от Август през 18 г. Пере ясно определял как трябва да бъдат съдени виновниците. И той останал в сила с няколко поправки през цялото време на империята. Същественото е, че благодарение на Август между съпругата и съпруга заставал законът. Прелюбодеянието не било вече домашна работа, а се превръщало в обществено престъпление. Законът задължавал съпруга на прелюбодейката да я изгони и да поиска развод. До 60 дни от развода той можел да поиска да се открие наказателно съдебно разглеждане пред съдебни заседатели. След изтичането на този период правото на действие преминавало към бащата на прелюбодейката. След изминаването на още един срок всеки Можел да предложи наказание при условие, че е римски гражданин. Едно, закон за наказване на прелюбодеянията лад. Бележка на преводача, стрелка нагоре. Предвидените наказания. Виновната жена загубвала половината от зестрата си и една трета от имуществото си. Освен това, била изпращана в изгнание на някой остров, Атин В случая с Юлия старата, дъщеря на август избраното място бил островът Пандатерия, Пандатерия, сега Вентотене. Според закона извършилата прелюбодеяние, не можела да сключва други бракове, нито да носи стола, едно. Дреха, запазена за матроните, а имала право само на кафявата тога, по която обикновено разпознавали проститутките. Били предвидени наказания, макар и леки, и за съпруга прелюбодеец, който трябвало да възстанови зестрата, ако заради изневярата се е стигнало до развод. А любовникът на прелюбодейката, тежки наказания били предвидени и за него. Бил заточаван на друг остров и му било конфискувано половината имущество. Предвиждало се и нещо още по-лошо. Двамата можели да бъдат законно умъртвени чрез нещо като престъпление в името на честа от бащата на жената, биологически или осиновител, или от нейния съпруг. Но имало правила, които трябвало да се спазват. Бащата на прелюбодейката можел да убие както нея, така и любовника й, ако ги хванел на местопрестъплението, в бащиния дом или в този на съпруга. Но, чуйте, чуйте, трябвало да унищожи и двамата. Ако се задоволял само с единия, щяло да се смята за убийство. От своя страна, съпругът не можел при никакви обстоятелства да погуби жена си, тя е под властта на баща си. Можел да убие любовника й, но само ако последният е с по-низко социално положение или ако е хванал прелюбодейците в собствената си къща. Щом изневярата станала публично достояние, с проливане на кръв или не, мъжът бил задължен по закон да изгони жена си, за да избегне обвинението в сводничество, ад сусатио леноцини, т.е. подтикване и експлоатиране на проституцията. Както бихме казали днес, и да съобщи на магистрата до три дни след изневярата и евентуалното убийство. Но в колко случаи е бил прилаган този закон? Много рядко. Малко били наистина осъдените за прелюбодеяние. Все пак имало и такива. Ставало въпрос за наследство от древна епоха, което няколко десетилетия преди периода, който разглеждаме, било напълно забравено. Дори Домициан трябвало да поднови, да припомни, неговите принципи. Когато обаче Римската империя паднала, във всички нововъзникнали германски кралства, личното отмъщение от архаичен тип отново станало нормална практика. Макар и древен, този закон се отличава все пак с един важен аспект, за първи път се наказва и мъжът. Освен това, жената най-сетне е спасена от жестокото поведение на съпруга. Въпреки че в епохата на Септими север наказанията станали по строги вече не се рискувало изгнание, а направо смърт. Случаите на прелюбодеяние всъщност намалели, както видяхме, и заради лесното получаване на развод. Но колко чести били прелюбодеянията в римската епоха? Според Йенс Ове Краузе, който преподава антична история в Лудвиг, Максимилианс университет в Мюнхен. И тогава, както и днес, хората мърморили най-вече в по-малките центрове на империята, където всички се познавали и било трудно изневярата да остане скрита. Там случаите, завършили пред съдиите, били изключително много. Според авторите от късната античност да се присъства на процес на форума за изневяра на жена с нейния роб. Било толкова често, че вече не представлявало новина. Дион Каси, 2. Твърди, че по време на неговия консулат оплакванията за прелюбодеяния били изключително много. Три и поради липсата на съдии, това ни звучи толкова познато, огромната част от случаите оставали неразгледани. И така трябва да е било навсякъде в империята. Като резултат били преследвани само малко случаи, най-драстичните. Едно. Дълга женска дреха. Бележка на преводача Стрелка нагоре. Две. Дион Каси 155-235. Политик, историк, писал на старогръцки язик автор на римска история в 80 тома. Бележка на преводача Стрелка нагоре. С кого изневеряват жените? И така, ако съпругът се радвал на голяма свобода в извънбрачните сексуални връзки, с кого изневерявала съпругата? Да се върнем на пиршеството с красивия наследник на цериал. Защо съпругата на домакина е толкова благосклонна към този млад военен, на всичкото отгоре непознат, със сигурност, заради неговите обноски и външния му вид. Но и защото, за разлика от днес, жената има съвсем малко възможности за външни контакти. Тя никога няма да си създаде кръг от приятели и познати извън дома. Ще трябва да се задоволи с този на съпруга си. И точно там ще улавя своите любовници. В този смисъл не е съвсем ясно дали мъжът с всичките си качества на преластител е ловецът или плячката. Любовникът в римската епоха е, или приятел и познат на съпруга, или човек от деловото му обкръжение. Има и трета категория любовници изключвайки случайните, с които са се запознали на пътешествие или другаде робите. Те са навсякъде в къщата, винаги са на разположение и главно длъжни са да мълчат.